Яките дървени стени, ограждали града, бяха разрушени. През широката дубка на мястото на главната порта изскочиха подивели разрушени кучета. Те се пръснаха на всички страни и изчезнаха от поглед. Конниците предпазливо се промъкнаха през рухналите гради и купчините тухли и буклук и излязоха на главния площад. Евпатий и Смъка позна мястото, където доскоро шумеше народното вече, където пастрееха разноцветните куполи на катедралата, където стоеше. Великокняжеският палат с изящни балкони и високо дърво разбовано пред дверие, откъдето понякога князът говореше с народа си. Всичко бе изгорил, всичко бе изравнил с земята бушувалият тук огън на татарския разгром. По средата на площада личаха следи от огромна клада. Търкаляха се обгорели човешки кости, черепи, опушени татарски шлемове и щитове. Изглеждане са били малко и падналите тук татари. Говореха си ратниците. Те слязоха от уморените си коне и мрачно заоглеждаха опустошения град, безмълвен и печален като запуснато гробище. От височината на вечевия площад, целият разрушен и опожарен рязан се виждаше като надлан. Накъдето и да погледнеха, навсякъде виждаха смърт и пълна разруха. До оцелелия каменен вечев, подиум лежеше на една страна опушената медна камбана, чийто могъщ глас бе свиквал рязанците на многолюдни шумни събрания. Евпати бавно се отдалечи на страни. Ратниците се отдръпнаха, сторвайки му път. Той смъка разпознаваше родните места. Ето ги каменните стъпала на църквата на ъгъла на улицата, а ето там, на могилата, някога бе неговата стара просторна къща. Сред рухналите обгорели гради сега, самотно се издигаше само опушената голяма глинена печка. Евпати и смъка се провираше през натъркалените гради, камъни и железни колове. Отпуснал глава върху ръцете си, върху отломките седеше неподвижно някакъв човек. Имаше нещо познато в могъщите му плещи и в дългите му побелели кадрици. Изпод краката на Евпати се изтърколи камък. Седящият се обърна. Евпати, Ратибор, теп чакам, друже, говореше Ратибор, докато прегръщаше младия воин. Знаех, че ще дойдеш, защото държиш на думата си. Дойдох, но късно. Посочи у въглените развалини. Къде са моите? Не знаеш ли? Всичко е по Божията воля. Бъди твърд, Евпатий. Старицата, майка ти, още дишеше, когато се добрах до тук. Татарите искали да отведат в плен женати, но тя се защитавала с брадвата. Тогава ги съсекли всичките. А децата ми, отвели са ги в плен, заедно с другите. Евпатий мълчеше. Евпатий продължи да ти Да догоним враговете да си разчистим сметките с тях. Доведе ли черниговци? Доведох, но малко, само 300 души. Но всичките са храбреци. Всеки един от тях струва колкото 10. Ще намерим още хора. Много народ се спаси в гората. Бях при сподвижниците. С всеки изминал ден стават повече. Да се съюзим с тях и да погнем татарите. Да вървим, друже, Евпати огледа за последно развалините народния си дом. Да вървим, и приятелите се отправиха към вечевия площад. По пътя Ратибор разказа на Евпати за гибелта на рязанските полкове в дивото поле, за това как го бе прибрал младият княз Роман, как заедно са се придвижвали обратно към Рязан, как раненият му крак го е забавил по пътя, а княз Роман го е оставил бързайки за Рязан. Как едва оправил се, Ратибор забързал към вкъщи и пристигнал точно по времето на разгрома народния им град а татарите са тръгнали по посока на Владимир и наоколо не се забелязва никой от тях. Черниговските ратници отдъхваха върху въглените греди, но, щом видяха Евпатии и Рати Бор, станаха. Широкоплещест плещест на бит воин, старшият на черниговците излезе напред. Какво реши Евпатии? Какво ще правим? Евпати свали стоманения си шлем и огледа всички със спокоен поглед. А на вас какво ви се иска, братя черниговци? Ти ни повика на помощ на рязанците – но нали рязан го няма вече? Татарите са го превърнали в гробище. Евпатий мълчеше. Нима ще търпим това? Продължаваше старшият. Ето ти нашата дума. Решихме ние, черниговците, да тръгнем срещу татарите, за да отмъстим за руските хора. Евпатий се поклони ниско. Благодаря ви, братя. И аз, и отец Ратибор мислим същото. Няма да се бавим, а ще тръгнем по татарските следи. Може да отървем някой от пленниците. Да тръгваме! Да тръгваме, разшумяха се ратниците. Първо решете кой ще е войводата. Евпатий! Нека Евпатий ни води. Старшият заговори отново. Кой друг, ако не ти Евпатий, ще ни поведеш срещу татарите? Ти знаеш всичките пътеки тук, а и си човек военен. А ние сме си орачи. Направо от ралото сме тръгнали да воюваме. Но не се бой. Ще се умеем и ние да защитим Рус. Няма да пожалим главите си. Ще сечем татарите така, както дърветата се чахме. Ще запомнят те мужишките ни топори. Така е! Така е! Благодаря ви, брати черниговци, каза им Евпатий. Протяжен жалостен звук се разнесе над площада. Евпатий се обърна. На колци на души вдигаха тежката камбана. Довлякоха три гради, издигнаха ги и свързаха заедно горните им краища. Едни дърпаха камбаната с въжета, други им помагаха, като я повдигаха по краищата. Най-сетне камбаната увисна. Ратниците смучиха пръстите си, изпод чието ногти бе потекла кръв от напъването. Не трябва да се търкаля така, поясни старшият. Известно е, че вечникът е нашият народен глас. Войните се приближиха до камбаната. А може и да има още живи, каза Евпатий. Е, кой е най-младият? Би камбаната. Не всички рязанци са избити от татарите. Младият дружинник разклати езика и го залюля с размах. Разнесе се силен, протяжен звук. Покойниците няма да ги вдигнеш, отбеляза един от ратниците. Дружинникът продължаваше да бие камбаната и медният извън се понесе над опустошения град над опожарените близки градски селища, долетя и до разрушените отдалечени села. Евпатий стоеше на вечевия подиум и зорко се оглеждаше на всички страни. Нима никой няма да откликне. Но какво е това? От една черна изба изпод обгорените отломки се показа човек. Изправи се и, закривайки очи от слънцето, се загледа по посоката, от която звучеше вечевата камбана. След него се появи втори, трети. От тъмни дубки, от мазета, от незабележими скривалища и приземни етажи, от всякъде заизлизаха изнорени, Изцапани с са сажди и прахратници, старци, жени и деца. Поклащайки се и кретейки, те забързаха към площада. Мъртвият град оживя. Хората скачаха от купчина на купчина, спъваха се, падаха и отново ставаха. Бяха малко, но това бяха рязанци. В далечината, по снежните поля около града, се показаха черни точки. Крили се дълго хора бързаха към развалините на Стария Рязан, откъдето ги зовеше познатият им призивен звън на вечника. Ратибор се втурна насреща им. Жива е още Рус. Жив е още Рязанският корен. Юго Виктор Мари, френски белетрист, драматург, поет и общественник. Бележка на преводача. В някои древни източници Евпатии Коловрат е наричан Евпатии Неистовия. Бележка на автора Бирюч Глашетай. Бележка на автора. Втора глава. На горската поляна. Тихо е в дремещата вековна гора. Ясно се чува как пада от някоя клонка разпарцеленият сняг, как скача белка или изпърхва самотна зимна птица. От време на време изпращяването на ствол от студа ще събуди тишината и ще прозвучи надалече в гъстата смърчова гора. Рядко високо горе, по върховете на стройните борове, поклащани от вятъра, ще се чуе тихо шумолене и отново тържествената тишина ще изпълни стайните си онемялата, сякаш застанала на штрек Стара гора. Снежните преспи са покрили храстите на калуната, хвойната и мечото грозде. Нито пеша, нито на кон да минеш. Само с къси ски, подплатени с конска кожа, можеше да се провреш през глухия гасталак. Едва забележима виеща се пътечка, отъпкана в дълбините на гората, извеждаше на малка полянка. На нея се бяха събрали сподвижници. Тук бяха тези, които са имали късмет да се отърват от татарските наточени мечове или опанато ласо. Мужици от опожерените селища. Малцина оцелели защитници нарязан и останали ратници от унищожени отряди. Там, зад гората, където се простираха родните снежни поля, се облива със сълзи мъката, святкат мечове тече кръвта на руските хора и горят родните домове. Ратниците отдъхват, лежейки върху борови клонки и грейки се на огъня. Тих и задушевен глас подхвана песен. Защо вие, братя, сте се замислили? Замислили, момчета, закахарили. Защо сте навели буйните си глави? Защо сте навели ясните си очи към влажната земя? Няколко души дружно подхванаха. Още ли е зъл към нас вражият злодей? Вражият злодей, татаринът зъл. Млад привърженик сърдито изръмжа. Не за добро сте се разпели и им обърна гръб с недоволен вид. Тежка ръка го удари здраво по рамото и той се обърна отново. До него стоеше висок и слаб мужик с кожух, шапка с наушници и топор в пояса. Какво си се разграчил? Попита го той. Момъкът зарастрива рамото си. Фу, звяга! Ама и ръчи ще имаш. Какво не ти харесва песента? Татарите ще чуят. Къде ти да се доберат до тук? Ще потънат в снега. Все тая какво ти пее не сега. А защо да не пеем? Къщата ми изгориха. Тате се сякоха. Любаше отведоха. Плачливо проточи момъкът. Ето какво било. Че само на тепли. Какво си се разхълцал. Всички сме го преживели, всички от мъката вкусихме, а утре лично ще отсечем опашките на косоките. Все пак ще ги прогоним. Момъкът недоверчиво поклати глава. Не така. Не може без песни, продължаваше звяга като се отпусна на посланите елови клонки. Нашето дело е справедливо, Защото татарите не пеят весело, а вият като вълци. Тяхното дело е несправедливо, а справедливият човек винаги ще запее. Там е работата, я. А на мен търбухът ми пе от глад, не отстъпваше момъкът. Виж го ти, гръмко се разсмя трети привърженик, приближавайки се към тях. Още ли не е сварена чорбата за теб? Нищо спокойно възрази извяга. Щом закипи водата в котлето, ще се нагълтаме с рядка брашнена каша. Не и само, че няма сол. А и брашното ни е последната шепа. И това ще ни е от полза. Ще заспим по-дълбоко и на сън пироги ще виждаме. Неочаквано се разнесе рязък вик. Стой! Кой идва? През гората се приближаваше на ски широкоплещест, набит и късокрак селянин. Като оглеждаше сподвижниците, той често отмяташе глава назад, и тогава черната му брада штръкваше напред. На рамото си носеше голям чувал с брашно. Неколци на сподвижници с подвижници го доближиха. Останалите продължаваха да лежат, като подлагаха хълбоците си на излъчваната от огъня топлина. смешлив глас извика. Ей, смелчаги и уначаги, гвозда и остри. Притича сват от тъщата, направо от селото, извървял е версти сто. Довлякала е голям чувал с тревно брашно. Който не е високомерен, който не е ленив, нека се приближи и да подложи чаша, длан или шапка. Побързайте блини да печете, че тестото ще спадне, кумовете ще отвикнат. Откъде брашно? Кой го донесе? Разшумяха се, приповдигайки се, мужиците. Ето този щедър човек с брада като лопата. Татарището от печката го прогонило, започнал да фъфли и от тогава се нарича Ваула. Звяга подскочи. Ваула! Свате! И се хвърли да прегръща приятеля си. Досетих се, че вие тук гладувате, да ви довлякох малко брашенце, обясни Ваула. Ех, че юнак. Ще ни нахрани до пръсване, точно когато търбусите ни са празни. Говореха мужиците. Сядай Ваула до нашия огън. Не до нашия. Разказвай какво се случи с теб? Разпитваше го звяга. Видяхте, как падна отрязанската стена в реката. Мислех, че си потънал. Изглежда, че ми е още рано, да се измъкнах. Две денонощи из гората скитах, докато изсъхна. Хо-хо-хо, засмяха се мужиците. Със своята ли топлина се суши? А аз чия друга? Бягах колкото можех и търсех с подвижниците, а се натъкнах на изселническо селище. Двама старци. Ме стоплиха, с кими направиха, хляб и чувал с брашно ми дадоха. Върви, казаха, на север. Там ще срещнеш храбрите сподвижници. Кажи им, че доземи им се кланяме и им благодарим, че родината пазят. И ние старците, вилообразните си копия, точим и скоро при тях ще притичаме. А какво се чува там, у нас? Като че ли не го знаете? Времето е лошо. Татарите се носят насам натам, съсичат всички, душат спримки, никого не щадят. В далечината се чу протяжно свирване, след което и викат на стражата. Ей, почакай! Кой там пристига на татарски кон? Закачливо му отвърна млад и извънък глас. «Конят е татарски, но ездачът е същият, като вас!» На полянката излезе конник. Конят бе гърбонос и съслепнал слепнал като нахрътка корем. Без татарска сбруя, обсипана с сърдоникс, с сребърни токи и шарени дисаги. Върху коня седеше момче с голяма шапка и закърпен шаек, опънат по тесните му гърди. Слабите му крака с кожени църволи бяха мушнати в късите татарски стремена. Отзад, вкопчил се в опашката на коня, се тътреше втори малчуган. Хо-хо-хо! Боботеха с подвижниците. Виж го ти войскара, че изпътник си води, коня му за опашката да дърпа. Майче доскоро е ходил прав под масата. Виж какъв смел войн ни е изпратила баба. Младият конник се приближи към сподвижниците. Приемете ни добри хора. От татарския плен избягахме, Браво, деца! Ела, ела при нас, храбрецо! А какъв е този юнак, който се тътри след теб? Това е поспелка. Капна от умора. И двамата избягахме с коня. А сега се редуваме да ходим пеша. Сядайте при нас, деца! Момчето слезе от коня, привърза го към една еличка и се приближи до огъня. Тъмните му очи изглеждаха огромни върху неговото бледо, изпосталяло лице. Момчето погледна към спътника си и прихна от смях. Стига си хленчил по спелка. Спасихме си и всичко е наред. А какво ще направят на Булатка? Ние ще го измъкнем. Че как така, деца, избягахте от плен. Сега ще ви разкажа. Само, че не ще ли се намери у вас, добри хора сено, макар и едно снопче, коня да нахраним. Без него щяхме да загинем. Какво му се прищяло, откъде да ти намерим сено? а и дисагите зад седлото ти май са натъпкани с сухари. А аз и не знам какво има в дисагите, те не са мои. Ей, сега ще видим какво са ти подарили татарите. С подвижниците се приближиха до коня, свалиха дисагите и развързаха ремъците им. Послаха един армяк на снега и изтръскаха съдържанието на дисагите върху него. Оттам се посипаха домашно така на пола, извезена риза, сребърна чаша, няколко кръщчета и три цветни вързобчета. В едното се оказаха златни и сребърни обици, в другото, шепа черни и сребърни монети, а в третото, най-голямото, ситно натрошени сухари. Ето това ще от полза, възкликнаха сподвижниците. Макар че сухарите са малко, все пак ще спасиш коня. Братя соколчета, какво е това? Заедно с обиците, извергите са отрязали и ушите на момата. Мужиците скочиха и започнаха да си подават един други му Е, това ние ще им го припомним. Къде са тези кръци разбойници? Откъде дотърчахте е деца? Момчетата приседнаха край огъня и започнаха да разказват бързо, като чак се задъхваха и се прекъсваха едно друго. Ние сме от Владимир. Татарите подпалиха града. Ние, тримата, избягахме в гората и искахме да стигнем до сподвижниците. Хванаха ни татарите от отряда на Бея Мурат, зли като зверове. Повлякоха ни на ласата си. Имат много пленници. Не им дават да ядат, само ги влачат след себе си с вързани ръце. В татарите намериха бачонки с вино и с домашна бира и се изпонапиха. Те заспаха, а ние с поспелка прегризахме ремаците си, допълзяхме до коня на Мурат Бей и избягахме. Жалко само, че не успяхме да измъкнем и булатка. Ваула стана. Братя, Ярустово е наблизо, а аз знам пътя до там. Да вървим. С подвижниците се разшумяха. Вярно бе. Може разбойниците още да пият за изтрезняване. Ние с звяга познаваме всеки пан там, добави Ваула. Ще ви заведем. Да вървим, да вървим. Започнаха бързо да се приготвят с подвижниците. Поспелка отиват да спасят булатка. Скочи че връстото момче. си ти. А как се казваш? Аз ли? Прокуда ме наричат. Какво? Прокуда ли? Ти да не си момиче. А какво друго да бъда? Засмя се, че поносият мълчуган, свали кожената си шапка и тръсна буйната си руса коса. Скоро отрядът от сподвижници се проточи един подир друг по посока на Яростово. Най-отпред вървеше Ваула, а след него Прокуда и Поспелка, Брашното и малобройните вещи на сподвижниците бяха натоварени на татарския кон, воден от звяга. Сардоникс, скъпоценен камък, вид халцедон, разновидност на ахата, с правилно редуване на тъмни, червено-кафяви и млечно-бели слоеве. Бележка на преводача. Трета глава Аман. Пълната и ярка луна светеше от беззвездното небе. Бързо плуваха малки облачета. Сякаш хващайки се за луната, те я закриваха за миг, и продължаваха нататък. Ваула загрижено поклати глава. Скоро ще се извие снежна буря, каза той на крачещия до него брадат с подвижник. Фартуна се надига, отзова се онзи. Виелицата ни е сигурна, каза извяга. Току виж се заврат в къщите и няма да ни забележат. Облаци скриха луната и гората веднага се обви с гъсти сенки и сумрак. Сподвижниците бавно се придвижваха на върволица напред, като се държаха близко един до друг. Първите бяха с ски, а пешаците упорито крачеха след тях, като пропадаха до коляно в дълбокия сняг. По-близо с околчета. Крачете дружно. Снежната буря се изви внезапно. В далечината гората започна да ечи, а върховете на вековните борове и ели завиха. Вятърът прелиташе с пронизително свирене, вдигаше купища рохка в сняг и засипваше с него сподвижниците. Скоро от всякъде се чуваше непрекъснато бомтене, трясък на чупещи се клони и грохот на падащи дървета. Не изостава, ай, крещеше звяга. Все по-трудно бе да се върви. Бодящият сняг пареше лицата им. Вятърът ги събаряше на земята и спираше дъха им. Ей, соколи! Не изостава, ай! Се разнасяха глухо провикващи се гласове. Сподвижниците вървяха дълго, упорито промъквайки се през бурята и опасявайки се да не изостанат знаеха, че гибел чака този, който се изгуби в гората. Най-сетне вървящият, начало вола каза. Сега ще тръгнем по-тихо, защото Ярустово е близко. През воя на вятъра до тях достигаше злобният лай на кучета. Те не джавкаха с обичайния нощен лай, а се задъхваха от ярост, без да млъкват нито за миг, хриптейки и давайки се, сякаш усещаха враг. Сподвижниците се спряха, вслушаха се и решиха Кучетата ни съобщават, че татарите са в селището. Приближи се, струпай се, предадоха си един на друг. Събраха се в края на гората. Съсредоточено се взираха през поревите на прелитащия сняг. На слабата светлина на луната, често скриваща се зад облаците, се виждаха черните петна на къщите. Комините на някой от тях пушиха. Замири се на прегоряла мас и ръжен хляб. Тук там в тесните прозорчета, едва едва просветваха мъждиви огънчета. Прокуда хвана звяга за ръкава. Ето там, в крайната къща е техният главен разбойник Бей Мурат. Звяга се ослуша. Че той сега шуми там и още не е мирясал. Поривите на вятъра донасяха хлипащ женски плач, жални стонове и виковете на пияни гласове. Звяга започна да раздава заповеди шепнешком. Сподвижниците го слушаха внимателно. После се разделиха и започнаха бавно да се промъкват през зеленчуковите градини. Малка група тръгна след звяга, от когото не се отделяше и прокуда. Фаула поведе останалите. Измъченият поспелка остана на края на гората, за да пази татарския кон. Виелицата стихна така внезапно, както и беше започнала. Сподвижниците се приближиха безшумно до стобора. Наблизо притиснал се до стълба, дремеше един страж. Звяга се приближи до него и татаринът падна с широко разперени ръце. Татарските коне бяха вързани за оградата. В снега до тях лежаха изтързани и голи човешки тела. Господи, това пък какво е? Зашепнаха сподвижниците. Да вървим, припираше ги звяга. Може да успеем да спасим все някого. Сподвижниците отвързаха конете, яхнаха ги и предпазливо обходиха селището. По пътя си срещаха полудиви монголски и откраднати руски коне. Те ги хващаха и продължаваха нататък, като здраво стискаха в ръцете си своите вилообразни копия, топори, заострени колове и криваци. Като стигнаха до портата на селската ограда, трима се спешиха, пропълзяха до тъмнеещия се в страни плевник и го подпалиха. Сламата пламна весело. Червен език лизна покрива на плевника и изгасна. След това се разгоря отново и затрептя сред кълбата черен дим, озарени от пурпурните му отблясъци. Напред, рязанци, закрещяха мужиците от всички страни, като се втурваха в къщите. Отговори им яростният двой на татарите. Те изкочиха от топлите къщи на студа, объркани от неочакваната атака и смъка се съвземаха от доскорошното си пиянство. Но конете им ги нямаше, а от тъмнината върху тях се нахвърляха невидими хора, Събаряха ги на земята и ги сечаха с топори. Татарите бягаха през задните дворове, но сподвижниците ги догонваха и ги довършваха там. Сподвижниците откриха в плевниците завързани руски пленници. Вече освободени, те изтръгваха колове от оградите и се втурваха да преследват мъчителите си. С един удар Ваула уби на място пияния страж, седящ в преддверието на попския дом и предпазливо влезе в собата. Върху масата все още се виждаха остатъци от пира, оглозгани кости, корички хляб, съборени чаши. Няколко пияни татари се въргаляха по пода. Старият полурасъблечен поп седеше въгъла, обхванал коленете си с ръце и повтаряше «Господи, помилуй! Господи, помилуй!» Те не знаят какво правят. Върху топлата печка, завил се с поповото расо, хъркаше беймурът. До него, като потръпваше с голото си слабичко тяло, хлипаше и стенеше внучката на стария поп. С подвижниците довлякоха завързания мурат бей до заледения кладенец с високото геранило. Той стоеше и се поклащаше, като още не схващаше какво се е случило с него. Поглеждаше свирепо изпод вежди тълпящите се пред него мужици, въртеше своите пиянски, налети с кръв, очи и повтаряше «Аман, Аман!» «Какъв Аман за теб?» каза му Ваула, като тикна под носа на Бея Мурат медната обица с отрязаното ухо. Откъде е тази обица? От твоята пътна турба. Кой е рязал ушите на нашите муми? Кой ги е насилвал? Кой е захвърлял пленниците голи в студа? Ти, кучи сине! Кого да екзекутираме за това? Теп, мръснико! Притича прокуда и го заплаши с юмруци. Какво само са направили с булатка? Вързали го за геранилото на кладенеца, със студена вода са го обливали. Ето го там, едва е жив. Да се върже разбойникът за геранилото, реши Ваула. Ай да му се закове охото за стълба с гвоздей. Нека знае колко сладко е било на нашите муми, докато има ряза ушите. Приближи се звяга, яхнал татарски кон. Какво се мотаете с този враг? Свършвайте с него и на конете. Няма вече татари в районния център. Спасените от татарски плен обградиха с подвижниците. Жените и децата плачеха от радост и молеха за хляб. Сподвижниците им дадоха награбената от татарите плячка, като взеха за себе си само конете, татарските ризници и оръжие. Мужиците се присъединиха към сподвижниците. Жените решиха да се промъкнат с децата през горите и порядко използваните пътеки към родните си районни центрове. «Няма да почиваме!» – извика Звяга. «Още сме малко, трябва да заличим следите си», преди татарите да са се усетили. По-бързо напред, рязанци. Няма да тръгна с женорята, твърдо заяви прокуда. Ще дойда с вас. Помогна да качат булатка на седлото. Зад него се качи поспелка. Дръж здраво булатка, заръче му прокуда. След което ловко се метна върху своя татарски кон и тръгна редом с тях. Разсъмваше се. Облаците се разнасяха. Бурята стихна и като че ли въобще не я бе имало. Ярустово опустя. Навсякъде се търкаляха трупове на убити татари. В районния център не остана нито една жива душа. Само кучетата бродеха като безмълвни сенки между изоставените къщи и, надушило новата плячка, долетя голямо ято кресливи гарвани. В полукръг пред геранилото на кладенеца седяха няколко кучета, които, облизвайки се, наблюдаваха привързания към стълба полурасъблечен Мурат Бей който все още въртеше злите си очи и мърмореше с вкученяващия му се език. Аман, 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 пощадете ме. Бележка на автора. Четвърта глава, чуй ме. Субета и Багатур даваше последните си разпореждания на клекналите пред него Трима Юрчи. Те внимателно се взираха в набразденото от бръчки и белези лице на стария пълководец, като се стараеха да не изпуснат дори и една дума. Преди всичко е важно да се узнае къде се събират новите отряди на дългобрадите. Разбираме, шепнеха юрджите. Пленниците знаят. Накарайте ги да говорят. Ще ги накараме. Субетей е заудря си умрук по коляното си. Защо чакате? Какво още ви трябва? Тръгвайте. Слушаме и се подчиняваме. Прошепнаха юрджите и заотстъпваха към изхода. Субетей остана сам. Седеше, подвил крака, върху старата нацепила се скамейка въгъла под иконите и Изкърца врата. Тропайки с чипиците си, влезе Опаленуха, а след нея и Вешнянка. След като Опаленуха безпасила замръзналия син на Субета и Багатур, той ги водеше навсякъде със себе си. Като хвърли върху пейката заешката си шубка, Опаленуха засука извезаните ръкави на платнената си рокля и изплакна ръцете си под глинения умивалник. Като прекръсти поставените до нагорещената печка нощви, тя внимателно вдигна месалите, и каза на Вешнянка. Тестото е втасало. Време е да се меси. Субетей поглеждаше към опалюнуха, към пълните и бели ръце, равномерно спускащи се в тестото, към пишната й гръд, превързана под мишниците й с червена престилка и издаваща напред с бръчканите си устни. Извади от пазвата си медна чаша и зачука по нея с ножа си. Вътре се втурна стар безбрат Нукер с заснежена от снега шуба. Слушам, и се подчинявам, прегракнало извика той. Донеси ми дисагите от червено пъстрия кон, заповяда му Субетей. Нукерът изкочи в пруста. Опалюнуха вдигна тестото от нощвите и злобно го блъсна обратно. Приближи се до останалата полуотворена врата и я притвори с лакът. Без брат глупак измърмори тя. Не пази топлото. Вешнянка прошепна на опалюнуха. Виж как те гледа едноокият. Сякаш иска да те глътне гади ми се от него. Сърдито й отговори опалюнуха. Нукерът се върна, носейки на рамо кожени дисаги и ги пусна върху земления пот. Развържи ги. Нукерът разхлаби шнурчетата и бръкна с ръка в дисагите. Какво правиш? И съска с й. Нещо да си оставил там. И излез. Нукерът се отдръпна и изкочи от къщата. Субетей строго извика. Чуй ме! Чуй ме! Тепте те вика, каза вешнянка без да бърза, опалюнуха и стри ръцете си в престилката и се приближи с плавна походка. Субетей повтори. Чуй ме! Чуй ме! Вишнак! Вешнянка се приближи страхливо. Субетей Багатур посочи отворените дисаги, като се стараеше да обясни. Давай! Мина! Давай! Жените се спогледаха. Вешнянка се отпусна на колене и започна да вади пакетите. Опаленоха разгърна сукман от копринен брокат, женски везани ризи, червени обувки с остри и завити нагоре носове. Субетей показа с ръка опаленуха да облече сукмана. «Чуй ме!» «Бързо!» – повтаряше нетърпеливо той. Опаленоха свира мене. «Та по-добре ти, немилостиви хане, не мен, а вешнянка премени. Не е за мен този княжески разкош. Уха! Малки не обичаме!» Сърдито тръсна глава субетей. Виж го ти хитрецът, каза опалюнуха. По-нашински заговори. Отдалечи се към печката, ловко надяна широкия сукман, приглади тежките му гънки и пъхна крака в странните червени обувки. Тук. Чуй ме тук, съскаше субетей. Опалюнуха се приближи до него. Върху къс зелена чортова кожа, поставена на скамейката, лежаха накити от сияещи алмази и от преливащи се жълти, зелени и червени като кръв скъпоценни камъни. Субете ги прерови, взе огърлица от големи златни монети, лента за глава от бисерни нишки, няколко златни гривни и ги подаде на опалюнуха. Бързо, бързо, прегракнало повтаряше той. Опалюнуха повдигна рамене, закачи на врата си тежката огърлица и нахлупи ниско над челото си бисерната лента за глава с дълги висулки и тъмните тъмните и вежди блестящите й очи лукаво поглеждаха към свирепия пълководец. Опалюнуха се отдалечи въгъла, придаде си горда осанка и спъчи се, слагайки ръце на хълбуците си. И, както се прави на хорото, премина плавно като кораб през одеята. Вешнянка затискаше устата си с ръка и се даваше от смях. Виж го ти, че патят тала съм, какво е намислил. Субета и пляскаше с ръка по коляното си, впиваше опуления поглед на единственото си око в опалюнуха и нежно твърдеше. Кюрюлитю! Кюрюлитю! Опалюноха спря сред стаята. Стига! Полудувахме достатъчно. Сега е време да се пекат блините, каза сурово тя и понечи да свали сукмана. Субетей замаха с ръка. Уха! Не! Тебе! Чуй ме! Тебе! Изведнъж се обърна, наведе се към прозореца и се услуша. По улицата се разнасяха викове. Уросути, уросути и резки удари по медни щитове. Лицето на Субетей стана страшно. Заудря силно с ножа си по медната чаша, сграбчи огърлиците и скъпоценните накити, натъпка ги в дисагите и, без да поглежда към жените, излезе куцукайки от къщата. Като прегърна изплашената вешнянка, опалюнуха се услуша. Конският тропот и виковете на монголите на улицата бързо се отдалечиха и затихнаха. Опалюнуха надникна през вратата. Всички препуснаха на някъде. По-бързо, вешнянке, приготвяй се. Сега или никога. И с бързи уверени движения тя свали брокатената дреха, сгъна я и внимателно я постави на скамейката до скъпите накити и червените обувки. Страшничко е, шепнеше вешнянка, докато бързо се обличаше. Беля ще стане, ако ни хванат. Едноокият не ни е обиждал. Не ни е нужен неговият разкош. Опаленоха поправи своята кълчишна пола, навлече заешката си шупка, навря крака в чепиците си и си върза старата копринена забратка. Вешнянка вече бе готова. Да бягаме. Ако даде Бог, ще се доберем до своите. Жените предпазливо излязоха от къщата и затвориха плътно вратата след себе си. До нагорещената печка гръмко въздишаха и пахтяха забравените нощи. Месал покривка, с която се завива хляб да втасва. Бележка на преводачи Кюриолитю Желана. Бележка на автора. Пета глава. Последите на Батии. По руската земя се понесе слух, че падналите камбани на изгорялата църква в обезлюдените руини на опожарения рязан са зазванели сами. Шепнеше се, че вечевата камбана изведнъж се вдигнала от пепелищата, увиснала във въздуха и зазваняла, призовавайки рязанския народ на борба с татарите. Разказваше се, че на много места се е раздвижила разгромената Рус, че укрилите се в гората мужици се събират в отряди от сподвижници, че начело им е застанал юначният витяз Евпати и Коловрат, смелият ловец на мечки, познаващ горските пътеки, проходи и изходи, и че отрядът му неведнъж е нападал монгалските конни патрули, и е унищожавал цели отряди на силния враг. Слушайки тези приказки, орачите и ловците изкарвали дълги години прехраната си от гората. Всички, чието ръце не бяха отслабнали и очите им не бяха помътнели, започнаха прибързано да привързват салове към дръжки на ножове и парчета от коси, да точат копията и вилите си върху черни камъни и, затъкнали топорите си в поясите си, се отправяха към кръстопътищата, за да търсят бойните дружини на Евпатии, ловеца на мечки. През това време Евпати и Коловрат се придвижваше на север, следите на Батиевата рад. Присъединилите се към него ловци Евпатии разпределяше на десетки и стотни, назначаваше им атамани и наставляваше всеки как да се бие с хитрите и находчиви врагове, до какви уловки да прибягва и как да не се подава на татарските лъжи. Едва ли и една трета от ратниците на Евпати бяха на коне, но и пешаците не изоставаха от конниците и с бърза крачка или по правеха дълги преходи. Евпатии бързаше, като разпитваше срещаните къде минава кървавата Батиева пътека. Позволяваше съвсем кратки почивки в гората. Трябваше да се върви напред, като се осигуряваше фураж за конете и хляб за ратниците и да се бърза да се настигна основния враг – царя Батии. При едно от спиранията стражите задържаха двама монаси. Запретнали зад кожените си пояси дългите поли на черните си раса и сликови пътни турби на рамо, двамата монаси се тътреха по пътеката на юг в посока на половецките степи. Единият, висок и слаб като върлина, крачеше напред. Другият, нисък и пълен, като примижаваше с зачервените си сълзящи очи, бе закачил куката на кривака си за колана на предния и креташе странично – старайки се да не изостава. «Къде ви е повел дяволът?» попита ги Ваула. «И защо расата ви висят така, като че не са ваши?» Подръпвайки грижевата си брадичка, червеноокият пристъпи напред, пречупи се в кръста и се поклони до земи. «Искам да ви река, о, братя, че бягаме от безчинстващите злодеи, наричани татари, които безпощадно изкореняват всичко земно. За това ли сте надянали раса? Расата са изконно наши, и са увиснали по нас от недояждане, изписка с женски глас високият монах. Хората станаха стиснати и бедни и не почитат духовния сан. Какво само не видяха очите ни, продължаваше червеноокият. От това, което сега се върши, и безсловесният добитък, и безчувствените камъни могат да избухнат в плач и стенание. Уви! Тежко ни, уви! А на къде сте тръгнали? Строго ги попита Ваула. От смъртта ли бягате или към нея? Защо говориш така лекомислено? В Киев отиваме, братя в Златокуполния и Първопрестолния Киев. Там, казват, монасите не гладуват и не бягат като тук, а се спасяват в малките манастири с необходимата им почет. Защото народът там е богобоязлив, изпълнен с благочестие, а злите татарища са далеч. Там и не са чували за тях. А умеете ли да въртите брадви или сте ги скрили зад печката? Попита ги Ваула. Никога не сме държали брат в ръка. Къде ти ще се занимаваме с мирски дела, ние духовни стихове пеем за упокойни. Молитви и сладостни стихи четем. Виждаме ние, че бягате от родната земя, когато тя е залята с кръв и когато монгалите хвърлят децата в огъня. Заплашително се обади звяга. В отряда си също имаме монах, отец Ратибор. А и още четирима души захвърлиха расата, Надянаха шаяка и грабнаха вилообразните копия. А вие какво? Вие сте ненужни тунеяци. Никаква полза няма от вас. Отговорете незабавно, къде сте видели татари. В Создалската земя, о, брате, там татарите и монгалите са се разпръснали из всички районни центрове, палят и насилват християните. И не ги е страх, че от кого да се страхуват? Говори се, че Создалският княз Георгий Всеволодович е заминал надалече, в Белозерските гори, за да събере там голям полк, а дружинниците му и ратните му хора са се залостили зад яките стени на градовете. Да хапнем нещо, а? Добре де! Сядайте до огъня. Може пък някой да ви нахрани. Без да свалят пътните си турби, двамата му наси приседнаха до огъня, където върху въглените кипеше опушено глинено гърне. Какво варите? Нима не виждаш? Чорба от прясна риба. Прясна риба. Ето ти радост, отче Аврааме. Та нима в този горски гасталак се въди риба. Че как иначе, отвърна им Ваула. Тук, у нас штуката и моруната по гората ходеха. Горите паднаха, планини се издигнаха и опашката на штуката си замина. Виж ти какво чудо! Високият монах надникна в гърнето. А защо не се вижда риба в гърнето? Е, какво пък от турбата ти, що че опашка стърчи, гърне чака? Дай е тук! Монахът свали с нежелание турбата си и мърморейки измъкна замразена штука от нея. Добри хора за попътния я дадоха. Пътят ни до Киев е още дълъг. Я ще, братя, само ни поснете. Ваула взе рибата, остърга люспите и с ножа, който измъкна и зад на бутуши си, разряза штуката на части и ги хвърли в гарнето. Ще я застроим с брашнена застройка и ще стане чудна рибена чурба. Може би и сол имаш. Имам половин шепа. Дава и солта, че ние тук отдавна без сол сърбаме. Длъгнестият монах извади с въздишка едно вързопче от турбата си, отсипа от него сол в гърнето и отново старателно скъта вързопчето. Двамата приседнаха до гърнето, като държаха дървени лъжици. Какво си завъздишал, отче? Попита звяга. Долетя сянка на сянка, седна сянката на сянка и започна да плаче. Косите ти да настръхнат, а да бравата шуми. Какво си се размрънкал? Да не искаш с султана оня свят да отидеш. Там отчет ще давате как статарите сте воювали. Ама ние нищо с желание я даваме. Изплашиха се монасите. Само бъдете милостиви и като похапнем от рибената чорба, ни поснете поживо, поздраво, че каква ни е ползата да ви задържаме, каза им Ваула. Само бреме сте вие. И като забравиха за рибената чорба, Двамата монаси прибраха лъжиците си. Започнаха да се кръстят и да се кланят всеки му до кръста, след което бързо закрачиха по пътеката, водеща на юг, като се посмяха. Сподвижниците се захванаха с яденето, но между елита отново се показа пътник, водещ кон за юздата. Кого ни праща Бог, извика стражът. Вестоносец от Коломна. Ти си най-необходимият ни човек. Да вървим при старшия. На поляната горяха огньове. Отстрани стояха привързани коне, а край огньовете седяха ратници. Един от тях, с къса кожена полушубка, шиеше с насмолен обощарски конец с бутуше си. Друг точеше топора си върху камък, а трети разказваше: Налетя тогава върху витяза, Альоше печенешкият могъщ герой, наричан редедя, и понечи да го удари в гърдите с главата напред. А смелият Леше по-повече, като хвана редедя за главата, като го вдигне над темето си, че като го тресне в земята и редедя веднага издъхнал. Разказвачът замълча. Всички оглеждаха пристигналия. Той бе още твърде млад, без мустаци и сризница, и високи български бутуши. Конят му бе строен и снажен, но доста изтощен. Изглежда си изминал доста път. Та конят ти е така измъчен. Попита един от седящите край огъня. От коломна идвам. Пътувам като вестоносец към великия княз Георги. А защо пътуваш по такъв обиколен път? Попита горатникът, поправящ бутушите си. Навсякъде има татарски конни патрули. Наложи ми се да криволича. Защо, сине, лицето ти ми е до болка познато? Аз също те познавам. Отвърна току-що пристигналият. Нали ти идваше в Парунов бор на лов за мечки? Баща ми, Савели и Дикорос, те водеше из гората. Здравее в пати и коловрат, Нима ти си торопка, какъв смел ви тя си станал само. Какво си штръкнал? Сядай при нас. Торопка привърза коня си за едно дърво и се отпусна върху купчината елови клонки до огъня. Разказа подробно за обсадата на Коломна и Владимир, за бягството си и за сблъсъка си с монголите. Евпати го разпита къде са сега татарските орди и откъде минава пътят на Бати. Торопка обясни смислено всичко, което знаеше, след което Евпатий се обърна към сподвижниците. Вдигайте лагера. Тръгваме на север. Атаман, казашки главатар или началник с военни, политически и административни функции. Бележка на преводача. Стихира – хвалебна църковна песен, която се пее на утрина и на вечерня. Бележка на преводача. Альоша Попович – митологизиран образ на богатир в руския Билине Непос. Син на ростовския поп Лионтий не се отличава с сила, а със своите мъжество, смелост, находчивост, пресметливост и хитрост. Бележка на преводача – печенеги. Тюркски племена, които през 8-9 век образуват съюз в земите между реките Волга и Урал. В края на 9 век се установяват в Северното при Черноморие. През 1048 г. нахлуват в северна България и я опустошават през 1090-1091 година, навлизат в Тракия, достигат Константинопол, но са разгромени. Пленените печенеги са заселени в Мъгленско и са асимилирани от българите. Печенегите, останали в руските земи, се сливат с куманите и с монгол-татарите. Бележка на преводача. Редедя, предводител на Абхазо, адикското племе Касоги, убит в двубой с мутараканския княз Мстислав Владимирович. Бележка на преводача. Шеста глава. Нощна схватка. Макар и да сме малко, ние сме славяни. Ударът ни е и точен, и тежък. На точка М. Язиков. От срещнатите селени Евпатий. научи, че в имението на великия княз Георгий Всеволодович, намиращо се близо до Суздал, пирува и безчинства някакъв татарски отряд и че там са пристигнали важни ханове с знамена и отличителни знаци. Може би там е и самият цар Бати. Помисли си, Евпатий. Сега или никога ще си разчистя сметките с него? И като се раздели, отрядът му спешно се отправи към Суздал. Конниците и астрепчетата правеха големи обходи, за да избегнат многолюдния път, по който в търсене на плячка бродеха татарските отряди. Пешаците, вълчетата, вървяха направо по горските пътеки. Като се приближи към имението, Евпатий остави конните черниговци зад една курия а самият той се прокрадна напред, до края й. И зад високия дървен стобор се чуваха меланхолични песни и преливащите се трели на татарските свирки. Здрачевината бързо се сгъстяваше. През портата на имението излязоха около стотина татарски конници. Монголите удариха конете си и се понесоха в галоп по пътя. Когато съвсем се стъмни и над спящата гора се издигна ярката луна, към Евпатии се приближи звяга. Вълчетата са тук и са готови. Не е ли вече време? Започвайте, отвърна му Евпатий. Не вдигайте шум. Избивайте ги мълчаливо. Сподвижниците нападнаха тихо, без нито един вик. Спящите здрав пиянски сън, монголи дълго не можеха да разберат какво се е случило и откъде са се стоварили тези невидими врагове. През широкия двор на имението бързо прелитаха безмълвни конници. Стоманените им ризници преливаха със светло сини искри. Техните дълги прави мечове и тежки буздогани поразяваха татарските войни. И само прегракнали стонове нарушаваха тишината. Крилати мангуси! Разнесе се и вик. С ужас го заповтаряха събуждащите се татари. Опомняйки се, те се мятаха из двора на имението, опитвайки се да се измъкнат, бягаха към портите, където ги посрещаха непознати хора и ги съсичаха с топорите си. На фона на пурпурния дим от разгоряващия се пожар отчаяният бой продължи през цялата нощ. Старите дървени постройки горяха с ярки пламъци. Заварени неподготвени, монголи се объркаха съвсем в общата суматоха и с отчаян вой тичаха между пламтящите къщи и конюшните. През тази нощ сподвижниците изпосякоха многоброен татарски отряд, но изгубиха и доста от своите в завързващите се жестоки схватки. Язиков Николай Михайлович, руски поет, славянофил. Бележка на преводача. Седма глава. Берендеевото блато. Научавайки за гибелта на монголския отряд, Батохан разпрати куриери във всички посоки, които да свикат войската, бродеща и Суздалската земя. Мястото за срещата бе определено около град Переяславал-Залески. Отрядите трябваше да се приближават в кръг, като приловна хайка, да затягат примката и да подгонват всички срещнати към средата на кръга. Нови вестоносци донесоха на Батухан, че неуловимите летящи урусути са избили още няколко татарски отряда и отново са изчезнали в притихналите гори. През това време Евпатий със своите сподвижници се придвижваше на север. От срещнати бягащи в гората селени, той разбра, че татарите не продължават напред, а са тръгнали обратно. Тази новина разтревожи Евпати. Татарите започнаха да се появяват от всички страни и трябваше да се промъкнат през тях и да си пробият път напред, но припасите им свършваха и нямаха нито сено, нито хляб. По горските пътеки Евпати излезе на Берендеевото блато, от което започваше началото си рекичката Трубеж, вливаща се в Плещеевото езеро. Възнамеряваше да се измъкне от обрача на татарските отряди по руслото на реката и да тръгне към Углич. Неочаквано върху гладката повърхност на замръзналото блато се появиха татарски конници. С насочени копия, яхнали дребните си яки коне, те излизаха от гъстата гора и се понасяха към проточилия се върху леда отряд на Евпатии. Няколко крачки, преди да го достигнат, татарите изстрелваха стрели и бързо се отдалечаваха, сякаш искаха да примамят противника след себе си. Евпатий бе запознат с татарските уловки и водеше отряда си по посока на плещелото езеро. Обаче пред него се появи нова гъста тълпа от татарски конници, която бавно отстъпваше към гората, като избягваше схватката. Евпатий продължи да се придвижва в избраната посока, като се приближаваше към руслото на рекичката Трубеш. Пред него се издигаше възвишение, обрасло с Борова гора. Върху оголения му връх се виждаха каменни руини на древни постройки, засипани с сняг. Палатите на царя Берендей заговориха с подвижниците. Тук е живял цар Берендей с брада до коленете. Около развалините на хълма се появи още един татарски отряд. Пред него се развяваха дългите краища на петоъгълно знаме. Бати е там, извика е пати. Напред, соколчета и заедно с конниците си се понесе по посока на хълма. Пешите сподвижници продължаваха да вървят с отмерена крачка, готови всеки момент да помогнат на черниговците. Татарите на хълма се размърдаха и започнаха да се спускат на леда. Сподвижниците се сблъскаха с тях в подножието на височината. Евпатий отблъсна няколкото изпречили се пред него татари и препусна нагоре към бялото знаме с изобразен сокол върху него. Напряко на Евпатий препускаше огромен монгол на Ришкон и извдигнат крив меч. Евпатий улучи сгоден момент, обърна коня си настрани и изравнил се с монгола, препусна редом с него. Онзи замахна, но Евпатий удари по меча му с такава сила, че кривото оръжие се пречупи. С втория си удар Евпатий разсече монгола до кръста и той падна от седлото. Викове на ужас се разнесоха сред татарите. Уи! Тогрул е убит! Вайдот! Тогрул е убит! Евпатий отново се насочи към хълма. Успелите да го настигнат конници препускаха редом с него, като се сблъскваха с налитащите врагове. Намиращите се на хълма татари побягнаха панически. Евпати изпря на върха и се огледа. От всички страни се появяваха татари. Все повече нови и нови отряди излизаха от гората и обграждаха с плътен обрач хълма, където върху древните руини се бяха събрали безстрашните ястребчета и вълчета. Битката се проточи. В гъсти редици настъпваха безбройните татари срещу руските войни. Спешилите се черниговски конници стояха като плътна стена и не отстъпваха на стремителните нападения. В завързващите се яростни схватки зле въоръжените сподвижници подвижници избиха доста татари. Но редиците на руснаците редееха бързо. Там, където се струпваха най-много войни, където най-често свистяха стрели и където най-силно звънтяха мечове, изпъкваха двами на високи войни. Те не се навеждаха към земята, за да избегнат ударите, нито пък се прикриваха от смъртоносните стрели. Изправени в цял ръст, те отчаяно се биеха, без да отстъпват. Редом с тях се сражаваха плътните редици на руските ратници. Точните татарски стрели отскачаха от яките им ризници, а кривите саби не ги достигаха. Като несъкрушима стена стояха те и отблъскваха буйните набези на татарите. От време на време през страховитите звуци на сечта. Дивият вой на татарите, виковете на руснаците, цвиленето на конете, звънтежът на желязото, воплите на ранените, се чуваше плътен тътнещ възглас. Дръж се, друже в пати, бий ги окаяните. В отговор се разнасяше звучен глас, на който някога, по време на вечето, се радваха рязанците. Не бой се, отче и Боре, държа се. Прав блестящ меч свистеше в ръцете на Евпатии. До него Ратибор унищожаваше напиращите татари със страховития си боздоган. Хановете изпращаха натам най-добрите си конници, но конете изплашено се изправяха на задни, крака и препускаха в страни. Други падаха заедно с дачите си, сразени от ударите на витязите. Който успяваше да избегне меча на Евпатии, бе застиган от боздогана на Ратибор. Грамаден, с блестящ шлем върху дългите си бели кадрици, с зачервено мургаво лице, със святкащи тъмни очи и с тежък боздоган в ръце, Ратибор всяваше ужасо на падащите. Евпатий също бе страховит с решителността и мъжеството си. И татарите отстъпваха оплашени. Яхнал врания си жребец и обграден от главните си темници, Батухан наблюдаваше битката отстрани. С движение на ръката повика Субета и Багатур. Заповядваме да ми бъдат доведени живи двамата уросути. Субете изпрати от брана стотня, след нея втора. Войните не се върнаха, а уросутите продължаваха да се бият. До търча разбеснял се кон, върху чието седло едва се крепеше един ранен, който тежко падна в краката на Батухан. Джихангире, те не могат да бъдат заловени. Това е самият уросутски боксулде. Раненият прошепна едва чуто последните думи, след което потръпна, опна се и затихна. Нукерите го изтеглиха настрани. Батухан се обърна. Лицето му бе изкривено от гняв. Защо шаманите ми спят? Просъска той. Притичалите шамани завиха, задрънкаха деретата си, затанцуваха. Молеха всесилния монголски бог Сулде да срази уросутския бог. Призоваваха с различни гласове своите задоблачни богове, молеха ги за помощ. Обещаваха им девет най-отбрани врани, коне и 99 пленени юноши. Но Бог Сулде бе сърдит не пожела да помогне и да се спусне в дълбоките снегове и в бездънните блата. А и на шеманите не им се нравеше злата уросудска земя, където виеха свирепи снежни бури и трещяха жестоки студове. Искаше им се по-скоро да се върнат обратно във волните монголски степи, където бяха останали милостивите им богове. А войните продължаваха да падат около страховитите руски витязи. Битката вече се точеше твърде дълго, но Ратибор и Евпатии не чувстваха умора. С предишната съкрушителна сила се спускаше страховитият Боздоган, с предишната сигурност косеше острият меч. Пак така гръмко звучеше призивът на Ратибор и уверено, както преди му отговаряше Евпатии. Забравили умората си и изгастили редиците си, руските войни продължаваха да се сражават. Настъпваха срещу татарите, като взаимно се ободряваха с силни викове. Напред, черниговци! Дръж се, рязан! За свободата руска! Напрегнато и без да откъсва поглед, Батухан следеше битката. Виждайки, че трета стотня падна под ударите на страховитите урусути, той зави. Губя най-добрите си войни. Трупащите се около джихангира темници се отдръпнаха. Вайдот, крещяха те. Какво да правим с тях? Това не са хора, а яки камъни. Батухан се удари по бузите и закрещя «Субетей! Субетей!» и подхвърли на пристигналия стар пълководец някакво разпореждане. Разтичаха се нокери, чуха се тежък конски тропот, странни скърцане и шум. Прозвучаха нови татарски викове, трясъки и грохот. Резките удари по медните щитове отзоваха в копчилите се в схватка с уросутите на хълма татарски войни. Виждайки отстъплението на татарите, Евпатий вдигна високо меча си. Напред. За. Но страшен удар в гърдите му прекъсна могъщия му глас и той падна. Облян в кръв. С ужасяваща сила. И като събаряха всичко по пътя си, към струпалите се на хълма руски, войни летяха огромни камъни. Татарите бяха довлачили върху плазове своите китайски камакометни машини. Ратибор извиз вълчи вой. Захвърли боздогана си и се хвърли към любимия си приятел, като отчаяно го заразтръсква. Жив ли си е в пати? Обади се, друже. Внимателно долепи ухо до градта му. Всичко бе свършено. Повече нямаше да им се случи да се бият заедно за родната Рус. Вдигна глава и се огледа. С див грох отпадаха страховити камъни от всички страни, като смазваха руските храбреци. Рати Бор се поклони на мъртвия си приятел и справи се в целия си огромен ръст и тръгна. Без оръжие, голям и страховит, с бурно повдигаща се гръд и горящи очи, срещу неминуемата си гибел. Трубеж, река в Украина, ляв приток на Днепър. Бележка на преводача. Цар Берендей, популярен герой от руския епос. Бележка на преводача. Осма глава, последният на хъша. Битката бе към края си. Между боровете на хълма все още стояха шепа хора. Последните останали живи войни от отряда на коловрат. Камъните падаха все по-рядко върху височината, където, изправени и плътно притиснати един до друг, хората спокойно очакваха смъртта. Бяха изстреляли последните си стрели и повече нищо не можеше да се направи. Не, можеше. Неочаквано високи извънък, сякаш детски, глас подхвана песен. Родна, протяжна и тъжна песен. Защо вие, братя, сте се замислили, замислили, момчета закахарили? Защо сте навели буйните си глави? Песента бе подхваната дружно и от други гласове и полетя смела и свободна. Сякаш разказваше, че, умирайки, руските хора се, къде е юнашкият гроб на Евпатии, знаят ясните изгреви и могилите, знаеше и старата песен за Витяза, но и нея я отнесе вихреният вятър. Лев ме и песен за Евпатии. Прощават с любимата си родина. А още, и че татарите не са сломили руснаците. Като хвърли поглед по посока на останалите живи урусути, Батохан заповяда да бъде преустановен обстрелът с камакометните машини. Грохотът престана. И тогава до монголските военачалници достигнаха звуците на плавното протяжно пеене. Джихангират удивено се заслуша. Хванете ги. Заповяда той. Доведете ги живи. Непобедимите се втурнаха да изпълнят свещената воля на Джихангира. Обкръжиха останалите живи урусути. Нахвърлиха се върху тях от всички страни, заплющяха с ласа, сломиха тяхната безполезна вече съпротива и извиха ръцете им зад гърбовете им. Но, помнейки строгата заповед на Джихангира, монголите не се разправиха с тях. Батухан огледа внимателно доведените пред него пленници. Мнозина от уросутите бяха ранени, облени в кръв, ударени от камъните. Сред тях имаше и белобради старци, а също така и двама млади – все още момчета. Урусутите стояха спокойно и мрачно. Не навеждаха глави като виновни, не се вълнуваха и не се страхуваха. Приготвили се да посрещнат смърта, те гледаха страшния хам право в очите. Развържете ръцете на пленниците, заповяда джихангират. Субете и багатур, надени на врата на всеки от урусутите дървена пайца. Слушам и се подчинявам. Сурово отвърна старият пълководец. Баурши донеси да ми чувала с пайците, Кажи им коназе Галип. Обърна се джихангират към стоящия зад него стар преводач: че Батухан прощава на храбрите уросути и им дарява живота и свободата, защото са истински багатури. Княз глеб се намръщи, но побърза да изпълни нареждането му. Батухан го фиксираше с поглед. Посочвайки пленените урусути, Батухан извика високо. Така че да го чуят войните му. Ето как трябва да се обича и да се защитава родният ус. Летописецът, Факихът Хаджирахим, се приближи до него и се поклони до земята на младия Джихангир. Ти си велик и справедлив. Чрез твоите уста сега говори свещеният войн. Твоят мъдър дядо. Той учеше така да се постъпва. Баоршият тръгна към уросутите, които още не схващаха случващото се. Но Батухан го спря. Княз Глеб им преведе въпроса на Джихангира. Кой запя песента? Урусутите се спогледаха. С едновременен порив трима възрастни брадати войни направиха крачка напред. Но в същия този миг, като ги отблъсна назад, напред изтича млад войн. Не са те! Аз я запях! Възкликна той със странно тънък, извънлив глас и гордо вирнал глава, изгледа предизвикателно джихангира. Батухан сдържа усмивката си. Неговите примижали, леко скосени очи, се взираха в пламналото младо, почти детско лице и в смелите, развълнувано блестящи, тъмни очи на момчето. Джихангирът се обърна към преводача си, но слабият и висок темник Бурундай го прекъсна. Като се приближи до младия войн, той му изкрещя. Пред ослепителния се целува земята, уросуте, благодари на колене за милостта и на неочаквано грубо блъсна момчето. То падна, кожената му шапка отхвъркна настрани и от главата на младия воин се спуснаха две руси плитки. Друго русуцко момче скочи към Бурундай и се вкопчи в него. Не я пипай, изкрещя му то. Бурундай посегна към мече си, но властното движение на Джихангира го спря. И той отстъпи си скривено от злоба лице. Девойка. Удивено проточи Батухан, докато наблюдаваше, как младият воин скриваше плитките си под шапката. Как се казва тази Девойка? Тя е кня. Бързо заговори малкият и защитник. Но девойката го прекъсна. Мълчи по спелка, не те питат теб. И като се обърна към Батухан, му отговори спокойно. Името ми е Прокуда. Бедно рачи съм. Откъде си? От престолния град Владимир. Батухан кимна небрежно с глава. Улдемир вече го няма. Моите войни го изгориха. Знам. Видях, как палите града. Тогава и избягах с поспелка. Батухан се усмихна. Барикеля, каза полугласно. Дотичалите Нукери доложиха, че са намерени телата на двамата Урусути, на младия атлетичен воин и на стария шаман, които бяха паднали под ударите на тежките камъни. Батухан пожела да ги види, и Нукерите докараха телата на Евпатии и Ратибор върху една селска шейна. Джихангират внимателно огледа мъртъвците и предпазливо докосна, с пръст полузатворените очи на Евпати. Не, това не са били мангуси, нито шамани, а храбри войни, големи багатури. Ако бяха живи, бих искал да ми бъдат приятели. Моите войни трябва да се учат от тях. И като се обърна към трупащите се наоколо му монголи, Батухан каза: Да им му дадем воинска почет. И тогава непобедимият пълководец, Субете и Багатур, приближените на хана знатни темници и нукерите са сурови и строги лица, извадиха блестящите си мечове. Вдигнаха ги над главите си и три пъти изкръщяха. Кху. Кху, ху. Мейлев Александрович, руски поет, драматург и преводач. Бележка на преводача. Осма част. Снежна буря се извива. Под предводителството на хамбати, татарите опустошили и завоювали източна рус. Навсякъде руснаците се защитавали геройски и не се предал нито един град, нито един княз. На Костомаров. Руската история. Първа глава. Ростовският княз Василко. След като напусна своя престолен град Владимир, великият княз и господар Георгий Всеволодович се отправи на север. Без да си поема дъх, буйната тройка от впрегнати едни след друг коне препускаше от районен център до районен център, където конете бяха сменени с други, със свежи сили. Великият княз казваше строго на притичалите селяни Грабвайте мечовете и топорите, опълчвайте се в дружини, събирайте се около князете, гответе се за битка на живот и смърт с хитрия и жесток враг. Кой ще ни помогне да го прогоним в дивото поле? Никой. Ние сами трябва да спасим родните земи. Бог е с нас. Той ще ни защити. Аз лично ще ви поведа. И конете отново препускаха по тесния път. Князът се возеше в открита шейна, загърнат в мече шуба. Във втората шейна Пътуваха двамата му племеници, а в третата стар слуга с хранителни припаси. Дружиници на коне охраняваха княжеския керван. Добре запознат с пътя водач, препускаше начело, защото през зимата бе лесно да объркаш пътя в унилите снежни равнини, където районните центрове си приличаха като две капки вода. Князът припираше кочияшите. Като се стараеше да не се бавят никъде, той се носеше напред приспиван от чистия студен въздух, плъзгането на шейната, равномерния конски тропот и подвикванията на коняря, князът потъваше в дрямка. А в ушите му все още звучаха последните думи на прегърналата го с пълните си топли ръце княгиня Агафия. Защо ме изоставяш? Мен, твоята лапичка, твоята лебедица. Ако ще се мре, то по-добре да съм до теб. Разбира се, мислеше си той, като си спомняше колко сурово и твърдо бе отстранил в копчващите се в него ръце на жена му. Можеше да отпрати княгинюшката по-надалеч, в Белозеро, докъдето и гарван трудно долита. Но какво щяха да кажат владимирците? И сам замина, и жена си отпрати. Отърсил се от мислите си, князът се мръщеше и потръпваше, когато и зад завоите отпред, изведнъж се появяваха черни храсти. Струваше му се, че са татарски конници, които, наведени, са се прилепили към гривите на конете си и са готови да изстрелят стрели от огромните си лъкове. Но кочияшът подсвиркваше смело, крещеше и отскочилите в страни, коне се втурваха отново напред, а черните храсти оставаха зад тях. При вечер на следващия ден князът вече пресичаше снежната равнина на езерото Неро. Отпред се очертаваха стените на Ростовския Кремъл. Княз Георгий Всеволодович реши да остане да нощува в Ростов, за да се види с племенника си, княз Василко Константинович. Василко бе много ценен и обичан и от роднините си, и от останалите князе, а народът казваше за него. Той е добър и милостив към всеки и ненавижда гордостта. Освен това, бе храбър и доблестен, а и преди 15-ти на години, още като юноша, бе ходил с ростовски отряд в Киев и на река Калка, за да се сражава с татарите. Шейните предпазливо преминаха по тесните улици на Ростов и спряха пред княжеския двор. Събраха се слуги и дружинници, помогнаха на княза да слезе от шейната и го поведоха под ръка по стъпалата на предверието. Къде е милият ми племенник, княз Василко Константинович? В ковачницата. Че каква работа има там? Кове мечове? Заведете ме при него. Княз Георгиев Севолодович свали мечета си шуба и, останал по лиса полушубка, тръгна след дружинника по тъмните пресечки на града. Ковачницата ни е настрани, зад крепостната стена. Редица черни ковачници се бе проточила по брега на езерото. От вътрешността им се разнасяше грохот на чукове. От комините им се издигаха кълба пурпурен дим, осветен от жаравата на печките. Като се въртяха снопове огнени искри, отлитаха в тъмното облачно небе. В ковачниците кипеше усилен труд. Наведените над наковалнята ковачи преместваха с големи клещи на жежените до бяло-железни ленти и почукваха по тях с чукчета, показвайки на чираците си местата, върху които да удрят. Като извикваха уха, снажните чираци млатеха с размах с тежките чукове. Сега, сега, скъпи гостенино, извика един от чираците, толкова омацан са сажди, колкото и останалите. Само да споя две парчета желязо. Не достига, пусто, събрах от града всичките резета, прагове, обрачи. Всичките ми трябват за секири и мечове. Няма достатъчно ковачи. Ковалично. Защо ти, княже Василко, въртиш тежкия чук, сякаш си прост чирак? Намеси се най-близкият ковач. Нашият княз може всичко, не по-зле от същински майстор. Ей, сега ще си измия ръцете и ще отидем у нас. Княгинюшката ми ще ни нагости с пироги. Ей, паничевият тиря, ела по-бързо тук да ме смениш. Чиракът отпусна чука и го предаде на висок млад момък с лице, изрито от шарка. Като изплакна ръцете си в едно дървено ведро, княз Василко ги изтри в прегорената си престилка, свалия и се приближи до Георгий Всеволодович. Светлината на пламтящото ковашко огнище позволяваше спокойно да бъде разгледан този богатир, висок, изкрасиво и ясно, и в същото време страховито лице. Нещо Соколово имаше в навъсените му вежди и в неговия съсредоточен и пронизващ поглед. Князете се прегърнаха и се целунаха три пъти. Какви времена настанаха? Всеки ден слушаш, че еди кой си град е паднал, еди кои си смелчаци са загинали и еди кои си жени са опозорени. Сега всички трябва да се съюзим в една воля и в едно сърце. И в една глава, отвърна княз Георгий и изправен Горд и самоуверен, излезе след племенника си от ковачницата. През нощта двамата князе седяха дълго на масата на блещукащото огънче на светилника с конопено масло. Опитаха от опечения в пирог на лим, от блините с нетки и от пушения мечешки бут. Поливаха ги със стара медовина и обсъждаха и планираха какво да предприемат. Георгиев Всеволодович обясни плана си за войната. Като река при пролетен разлив, татарите се разливат по цялата руска земя и все повече се разпадат на малобройни отряди. Ние трябва да се съберем в една велика сила и да създадем една страховита рад. Но трябва да се събираме тихо и тайно, в непроходими гори, така че татарите да не се досетят и да не научат, че някъде се събират наши сили. А след това трябва да ударим един татарски отряд и да го унищожим, след това друг, трети като не им позволяваме да се съберат. Трябва да ги държим разпръснати и да ги бием на части. Златно време губим. Къде мислиш да събираме войските? Някъде в Галич, Весегонск или на Бялото езеро. Много е далеч. Тогава ето къде може да струпаме силите си. На река Молога. Там са само непроходими гори, само Шервинската гора каква е. Мястото е добро и поради факта, че алчните за богатства татари ще тръгнат, разбира се, срещу Новгород. Къде другаде да ще намерят ценни чуждестранни стоки, ако не в складовете на новгородските търговци? Когато татарите се вкопчат с Новгородците, тогава нашата рад ще им отреже пътя за отстъпление и ще ги удари в тил. Там и ще ги довършим, аз би го направил по-иначе, отвърна Василко. Евпати и Коловрат имаше малобройна рад. Всичко на всичко около 1500 конници, а как млатеше татарите? Но той загина. Загина, но за сметка на това хубаво ги опердаши. Така и трябва да се воюва с тях, да ги преследваме по петите, да нападаме спящите им лагери, да се крием в горите, изчаквайки удобен случай. Мисля, че трябва навсякъде да събираме свободни дружини от ратници и да им помагаме, така че татарите никога да не знаят откъде ги заплашва опасността. Не, това е неправилно. Това означава да раздробяваме силите си трябва с вяра в благите Божии намерения да съберем страховита рад и и попове повече начало да се хвърлим в бой последен. Тогава Бог няма да ни изостави и ще порази с гнева си нечестивите насилници. Вярвам, че ми е писано да извърша редица славни подвизи. Цялата руска земя очаква помощ от мен. Аз ще я спася. Моля те, княже Василко Константинович, помогни ми. Всички вярват на думата ти и се вслушват в съветите ти, разпрати вестоносци до всичките князе, боляри и войводи да тръгват с дружините си и опълченците си към река Молога. Там ще устроя военен лагер и лично ще поведа славната рад за унищожението на татарите. Ще направя всичко, за да помогна на родината си и ще дойда лично с ростовските юнаци. Костомаров, Николай Иванович, руски историк, етнограф, писател. Бележка на Преводача. Руската история. Цялостно заглавие – Руската история чрез живото описанието на най-главните идеятели. Бележка на преводача – Неро, наричано още Ростовско езеро. Пресноводно езеро в югозападната част на Ярославската област на Русия. Бележка на преводача – Кремъл, централна укрепена част в руските феодални градове, обикновено разположена на височина и заобиколена с стени и кули. Ростовският Кремъл – е бил издигнат на брега на езерото Неро в центъра на град Ростов като резиденция на митрополита. Не е бил предвиден за отбрана, поради което стените му са имали само декоративен характер. Бележка на преводача Василко Константинович, син на великия Владимирски княз Константин Всеволодович. Василко Константинович е първият ростовски княз. Участва активно в политическия живот по нова време. Воюва с волшките българи и мордвите, а също така и с някои от другите руски князе. Участва в битката срещу татарите на река Сит, където е пленен. Татарите го карат да се присъедини към тях, но той отказва, поради което го убиват. Канонизиран от Руската православна църква. Бележка на преводача. Тиря от крада мъкна. Бележка на преводача. Налим, риба от вида на змьорките, гадос ота. Бележка на преводача. Снеток. Дребна сладководна риба в Северна Европа, Осмерусе Пер Анус. Бележка на преводача. Весегонск, най-северният град в Тверска област на Русия, разположен на брега на Моложкия залив. Важен търговски център през 18-19 век. Бележка на преводача. Молога. Река ляв приток на Волга. Бележка на преводача. Втора глава Бойният стан. И от Ростов препуснаха вестоносци които носеха писма от великия княз Георгий Всеволодович и от княз Василко Константинович до князете, войводите и старейшините на общините в Новгород, в Псков и в Полоцк, във волшките градове Судиславал, Ярославал, Кострома и още по-далеч в Галич и край Бялото езеро. С тях те призоваваха ратниците в бойния стан, намиращ се близо до Червения хълм, където руските хора щяха да се събират в една голяма рад. От всички посоки започнаха да се стичат войни към червения хълм. Някои бяха на коне, сризници, мечове и копия. Други, а те бяха мнозинството, вървяха пеша, облечени с шаяци и полушубки, носейки само вилообразни копия и топори. Княз Георгий го нямаше при червения хълм. Къде е бойният стан? Питаха се събралите се войни. Мястото му се пази в тайна. Че току виж, татарите преждевременно научат за него. Грейки се край огньовете, ратниците споделяха. Хубаво е, че най-сетне великият Владимирски княз изостави дългия си размисъл. Сега той е най-силният от князете и му е време да застане начело на руската войска. Отдавна трябваше да стане това, още при първия слуг за татарите. Той сгреши тогава, като не подкрепи рязанците. Сега вече е късно, колко руски хора паднаха на празно. Целият свят трябва да се вдигне срещу свирепия враг – само така ще можем да го надвием. Ех, заради тези княжески връжди и свади ги на руската земя. След като постоя малко в Ростов, великият княз Георгий Всеволодович препусна към Углич, спусна се по Волга до Мишкини оттам, по горските патеки, се добра до река Сит, близо до вливането. И в Молога. Там, в село Боженки, князът отседна при попа му, отец Вахрамей. Попът бе толкова стар, колкото своята дървена, Полегнала на една страна, църквичка, и обичаше да говори за отминалите времена. По падията Олимпиада, пухкава като подквасено е сто ласкава и радушна, безшумно препускаше и собата, въпреки преклонните си години, и се стараеше да угоди на гостите с осолени лютиви млечници и с пироги, половината от които бяха напълнени с гъбена каша, а другата половина с риба с лук. Отец храме и обясни, че до районния център Боженки от запад може да се дойде само по пъти от Бежецк, а от изток може да се мине само през зимата по реките Молога и Сит, и че наоколо се простират само гори, като през лятото в тях се образуват непроходими блата с мочурливи езера, които и през зимата не замръзват, а дори димят. «Значи татарите не могат да се доберат до тук», реши княз Георги. «Всички ще потънат», потвърди отец Вахрамей. «Харесва ми това място» ще издигна тук бойния си стан. С Божията помощ подкрепи решението му отец храмей. Започвай, господарю, а аз ще отслужа молебен и ежедневно ще моля всемогъщият Бог да дари твоята рад с победа и надделяване над врага. Първи на призива се отзоваха най-близките до стана князе Сицки, като започнаха да изпращат дружинници и обози с сено, брашно и осолена риба пристигнаха и ситските мужици с шаяци и заешки полушубки, обшити с цветни лентички, с шапки с наушници от вълча кожа, с дълги до раменете коси. Опирайки се на вилообразните си копия, гъстата им тълпа се спря пред предверието, където излезе князът. Пристъпилият напред техен старши попита с бърза реч. Задсто ни повика. Поради стосицкарите вдигна. Кажи на нас, горяните, сто трябва да седем. Княз Георги веднага им продемонстрира домакинските си способности. На една част от тях нареди да издигат по край брега на сит дървени бараки, като твърдо заръче във всяка от тях да има. Изидана от глина и камъни печка. На останалите поръча да копаят дълги окопи с дълбочина един човешки бой. Това го музем, отвърнаха мусицките мужици. И блавце да копаем, и борцета да сецем сме свицнали и мужиците незабавно се отправиха в колона по един към гората, където развъртяха топорите. Започнаха да повалят борове и ели, а на високия бряг на вкопалата се в земята. Сит започнаха да се издигат нови бараки с плоски покриви, покрити с пластове кора. След няколко дни над тях се заизвива дим. От всякъде пристигаха доброволци ратници. И поединично, и на десетки. Княз Георгий намираше работа за всичките, Едни копаеха ниски землянки, други докарваха дънари, пънове и съхнали на корен дървета и струпваха от тях дълги барикади. Скоро пристигна и ростовският княз Василко Константинович с отряд от 300 конници и 1000 пеши ратници. Следваше го обос от шини, натоварени с месо, чували с брашно и сено. Князът обходи шумния лагер, смръщи вежди, изгледа на криво белите бараки, спря коня си пред барикадите поклати глава и се отправи към църквата. Над новоиздигната барака до попския дом се развяваше великокняжеското черно знаме. На него бе избродиран с златни нишки образът на свети спас на ръкотворни. Облечен в дългополо избеляло расов, в предверието излезе старият свещеник с бяла клинообразна брада и с сплетена бяла плитка. ти, княже Василко Константинович. Окажи ми чест, влез да се сгрееш. Здравей, отчева храмей! Отдавна не съм те виждал. От последния лов на лосове. Стареете ли с църквичката ти? Раменете ми увисват, но старата ми глава все още се държи и може и да послужи за нещо. Князът скочи от своя строен кулест. Кон. Притича дружиник и пое оздата на коня. Василко се изкачи в предверието на старата къща и целуна благославящата го сбръчка на ръка на отец Вахрамей. Вие какво град ли строите? Вярно е, че прилича, Отвърна му свещеникът. И дълго ли ще го има този град? Година, две или повече? Какво бих могъл да кажа аз, скромният ярей? Това го решава великият княз Георгий Всеволодович. Той заповяда да се строи и да се докарват гради и ето, че бойната крепост расте. Виждам, че се е събрал доста народ. Как се изхранват? Нашият господар мисли за всичко. Пристигналите ратници си носят припаси. Освен това, по заповед на Великия княз, от всякъде ни докарват брашно и осолена риба. А тукашните ситските женоря подквасват, месят и пекат хлябове. А сено имате ли? Водя конни дружинници. За твоя кон ще се намери у мен сено. Накосих го през лятото за кръвичката си. А на дружинниците ти ще им даде князът. Видях, че мужиците и сено карат. Но защо мръзнем в предверието? Влез княже, заповядай в скромното ми жилище. Княз Василко се обърна към подредилите се покрай брега свои дружинници и извика началника на челната стотня. Огледай лагера и намери място, където да бъдат оставени конете. Аз ще си поговоря с княза Георгий Всеволодович относно фуражи им. Ние имаме сено за три дни, а и овесът ни ще стигне само за десетина. Да не ни се наложи да колим конете си за чурба, много народ е дошъл. А ето го и великият княз. Георгий Всеволодович се приближаваше бавно с разгърдена шуба. Весел и изчервено, разгорещено лице. Хубаво се напарих в банята. Обичам да се сгрявам. Успях да издигна тук шест нови бани. Без тях хората ще въшлясат. Главата ми се пръска, за всичко трябва да мисля. Здрасти, племеннико, за много години. Да се прегърнем и да влезем в моята нова къща. Полоцк, Древен град в северна Беларус. Разположен на река Полота. Бележка на преводача. Судиславал. Районен център на Костромска област в Русия. Бивша крепост на северната граница на Киевската държава. Бележка на преводача. Мишкин, град, разположен нар. Волга. Бележка на преводача. Сит. Река в Тверска и Ярославска област на Русия. Бележка на преводача. Боженки, споменато през 1900 година, като царски чифлик. Бележка на преводача, млечница. Род Базидиеви гъби от семейство Русуацее. Бележка на преводача, Бежецк, град в Русия. Намиращ се на 20 км южно от първоначалното си застрояване, като поселището Бежичи, основано според преданието. От беженци от град Новгород, откъдето и именованието му. Бележка на преводача. Сицки, изчезнал княжески род, произхождащ от ярославските князе. Бележка на преводача. Особеният маниер да се изговарят са вместо че се е запазило част от населението, живеещо пура. Сит и до ден днешен, поради което съседите им ги наричат сицкари. Бележка на автора – Ярей, свещенико православните християни. Поп – Бележка на преводача. Трета глава – Батухан в манастира. Приближавайки към Углич, Батухан спря коня си. Посочи с бича си към дървените здания със странен вид, сякаш прибутани и слепени в безпорядък едно към друго и с кръстове на покривите си. Какво е това? Субете е багатур, яздещ, дремейки до него, се събуди и извика. Преводача! Извикайте преводача! Преводача! Закрещяха нукерите. Приближи се старият преводач Половец. Това е Възкресенският мъжки манастир. В него живеят неколко стотин монаси. Това са такива шамани, на които им е забранено да познават жени. През цялото време се молят. За какво се молят? Да има на земята мир и тишина. Това не ми върши работа. Да няма глад, земетресения, пожари. Това също не ми върши работа. А могат ли те да разберат от своите богове как ще свърши войната ми с кона за Гюрга? Могат. Ще нощувам в този дом на Бога, каза Батухан, Хан, и изгледа на криво Субетей, който силно засумтя. Преводач заповяда Субетей Багатур, вземи стотня нукери и отивай направо в дома на уросудския бог. Кажи на главния шаман, че ей сега ще пристигне великият Джихангир Батухан. Ще бъде изпълнено, непобедими. И начало на стотня нукери, преводачът препусна към манастира, а Субетей Багатур повика стотника. Араб ще се приближи, яхна Локичен Дорест кон. Върху тъмната му козина изпъкваше сребърен оглавник. Върху юздата му се бяха появили сребърни и златни токи и ланци, свалени от коня на някакъв си убит урусутски войвода. «Обкръжи манастира!» – разпореди се субете и Багатур. «Постави стражи на всяка порта!» «Огледай всички сгради и мазета!» «Дали няма криещи се войни или хитра засада?» «Кажи на урусутите, че ги е сполетяло велико щастие, защото от тях ще нощува лично владетелят на света. Постави охрана в самите сгради, до стълбищата и в главните коридори. Десет от най-гладните нукери изпрати в кухнята, за да се нахранят там и да наблюдават да не би шаманите да сготвят нещо лошо или забранено. Ако нещо се окаже не както трябва, ако забележат зъл умисъл, нека бият готвачите с бичовете си по тила и внимавай нито един монголски войн от другите отряди да не посмее да влезе в този дом, докато там си почива джихангират Батухан. Слушам и се подчинявам. Отвърна рапша и препусна, за да изпълни заповета. В главната църква на манастира се провеждаше тържествена литургия. Върху покрит с килим подиум до дясната и стена стояха две кресла с високи облегалки. В едното подгънал крака под себе си и положил на коленете си кривия си меч, Седеше Батухан, а в другото-Ялдас Хатун с висока черна шапка, обвита с златни дантели и бисерни нишки. На пода около Батухан се бяха разположили неговите шестима главни ханове. Там бе и Собета и Багатур, който гледаше напрегнато и недоверчиво с примижалото си око всичко, което се вършеше в църквата. Богослужението бе тържествено. Отслужваше го самият епископ, който, спасявайки се от татарите, бе пристигнал в манастира стар и съхнал, прегърбен, с брокатени одежди и бляскаща златна митра на главата, епископът бе застанал на подиума в средата на храма. От дясно и отляво пред него бяха застинали 12 свещеници, по 6 от всяка страна, всичките с празнични цветни брокатени ризи. Две момчета, също с брокатени дрехи и с дълги свещи в ръце, стояха от двете страни на епископа. Пред иконите горяха свещи и кандила блещукайки, огънчетата им се отразяваха върху броката и позлатения иконостас. Батухан бе доволен от невижданото до сега зрелище. От време на време кимаше с глава, усмихваше се и пробваше да припява на хора. Цветни искрички просветваха върху стоманения му шлем с златно удължение, предпазващо лицето му, а също и по сребристата. Моризница и огърлицата на врата му, съставена от големи изумруди и алмази. Всеки път, когато високият и снажен дякон, широко размахвайки кадилницата, се приближаваше до Батохан и го обвиваше с ароматен дим, онзи милостиво накланяше глава и жадно вдишваше сладкия тамянен дим. Йелда седеше неподвижно в дълбокото кресло. Скопринена, общита с сребро китайска дреха, окичена с скъпоценности, с пръстени на ръцете, с набелено и неживо, сякаш кукленско лице, тя приличаше на малък идол. Само разширените й очи трескаво горяха. Вярната Илахе стоеше до креслото й, поглеждаше криво към Йълдас и, накланяйки се към нея, и шепнеше: Дръж се по-спокойно! Не издавай тревогата си, че господарят ще забележи. Ето го! Там до прозореца, толкова е близо! Трябва да говоря с него, отвръщаше и шепнешко Милдас. До страничния изход, опрян на копието си, стоеше Нукир. Без с стоманен шлем. Стоманена ризница и български червени бутуши. Младото му, без мустаци, лице изглеждаше равнодушно. От време на време поглеждаше по посока на Батухан, но повече гледаше към малкото слюдено прозорче, през което едва-едва проникваше сивата светлина на сумрачния им мразовит ден. Това бе Мусук, който бе поставен на стража до входа. Изведнъж той забеляза втренчения поглед на жената на Батухан. Поглед, който бе насочен право към него. Той се обърна, но след известно време отново срещна прекият упорит поглед на малката жена. Какво ми има толкова? Помисли си му сук. Какво се е взряла в мейханшата? Срещна още веднъж погледа й. Забеляза, че слугинята й се навежда към нея, сякаш успокоявайки я. Изведнъж ярка мисъл опари съзнанието му. Тези тъмни очи, това лице с тясна брадичка. Колко е подобно, но какво общо може да има между бедната девойка от степта и накичената с скъпоценни огърлици жена на завоевателя на света? Не! Това е сън, това е невъзможно. И той отново се загледа през прозореца. Ненадеен ревящ възглас на кара Мусук да се опомни. Едрият могъщ дякон с брокатените одежди провъзгласи с цялата сила на богатирския си глас на великодържавния достопреславния хан. Благообразният и сериозен отец иконом се отдели от групата му си, приближи се с безшумни крачки до дякона и прошепна в зачервеното му месесто ухо. Възвиси го още, икономът му подсказваше, а дякона тревеше на господаря наш. Възвиси го още повече, настояваше отецът иконом. Дяконът повтаряше с налято с кръв и напъващо се лице на господаря наш и владетеля на близките и далечни народи. Царя Бати Джочиевич, живот и здраве. Многая лета. Хората от Клируса подхвана и три пъти повтори. Многоя, многоя лета. След литургията, тези, които бяха избрани, се спуснаха в дългата и тясна трапезария, където бе сервиран най-добрият обед, какъвто можаха да измислят монасите готвачи заедно с отеца и эконом. Имаше и рибена чорба от Чига, и цяла огромна есетра, и пироги са запечен валим и пирожки с ситно накълцани лютиви млечници, и варена пшеница с мед, и ябълки от туршия, и черен хайверна зърна, манастирските прислужници донасяха ястията върху големи резбовани дървени подноси. Монасите извадиха от избите си глинени кани с неотлежала водка и силна отлежала медовина. Пиеха още пенлива домашна бира и вишновка и ферментации от други зърнести плодове. Батухан седеше начело на масата. До него, от лявата му страна бе Архимандритът, а след него Субета и Бъгатур. От дясно, като блестеше с скъпоценностите си и с ярките си дрехи, седеше Елда с Хатун, а след нея шестимата приближени ханове. По-нататък седяха най-старите и почтени монаси със своите калимявки и дълги черни раса. Старият епископ благослови трапезата, позова се на някаква своя болест и се отегли да почива в килията си. Батухан яде малко и много предпазливо, но опита от всичко. Субете и Багатур похапна само Елдена каша, с лук и Олио. Гребеше кашата от блюдото със собствената си медна чаша, която извади от пазвата си. От същата чаша, като предварително я излизваше с език, субете и пробва и всичките напитки. Това, което не му харесваше, го плисваше на пода. По средата на обяда до Батухан се приближи китайката и лахе. Илдас Хатун не може повече да понася миризмата на осолена риба и да слуша грубите гласове на урусутските шамани. Тя и сега ще припадне от слабост. Трябва да бъде отведена от тук. Батухан погледна към Илдас, която седеше неподвижно, с спуснати клепачи, сякаш спеше. Нареди да бъде придружена до покоите и където малката ханша ще можеше да си почине. Величественият отец коном стана и, като поглаждаше своята широка и гъста брада, лично поведе ханшата и китайката към най-хубавата килия. Възкресенски мъжки манастир, един от най-старите в Углич, известен от края на 14 век. Бележка на преводача Гюрга, Георги. Бележка на преводача, иконом, титла на свещеник с дългогодишна служба. Бележка на преводача Клирус, място в черква, определено за певци. Бележка на преводача. Четвърта глава пред вратата на килията. Арабше извика мусук и двамата тръгнаха по покрити галерии. Изкачваха се по стълбички и се спускаха в затулени кътчета. Най-накрая арабша остави мусук в дълъг и тесен коридор. От едната му стена го осветяваха малки мътни прозорчета от опънати рибешки махури, а на другата имаше редица затворени врати. Арабша посочи една от тях. Тук си почива жената на Джихангира от Ханхатун. Не пускай никого. Ще се наложи да се пази цяла нощ. Ще дойда да те сменя. Не мърдай от тук. Мусук стоя дълго. От време на време, край него минаваха стари монаси с черни калимявки и дълги черни дрехи. Те прикриваха с длани запалени восъчни свещи и нещо си шепнеха. Чуха се гласове. Без обета и багатур, зад когото водеха под ръка Батухан, който се олюляваше, махаше с ръка из въздуха, Сякаш се опитваше да хване нещо и говореше с преплитащ се език. Свещеният правник разреши три наливания в месец, но по-добре е да е едно. Казвам, че и монголските шамани, и арабските моли, и урусудските попове са твърде полезни и предани ми хора. Те учат народа да се подчинява на властта, уговарят го да не се бунтува и своевременно да плаща данъците си. На всичките шамани ще дам пайци, даващи им право на свободно придвижване по земите ми за събиране на пари. Ще заповядам шаманите, молите и поповете да не плащат никакви налози. Архимандритът и четирима монаси с големи горящи свещи съпроводиха Батохан до вратата на килията му. Той залитна през нея. Архимандритът се поклони ниско на Субетей и се отдалечи с монасите. Субетей е Багатур каза, сега в този Божи дом всички отгоре до долу са пияни. Опасявам се от умишлен палеж и от това. Нашите нукери да не обидят монасите и да започне сеч. Ти, нукере, стой тук, гледай и слушай внимателно. Не мърдай от мястото си. Аз ще обходя манастира и ще проверя стражата. Мусук стоеше, изпълнен с тревога. Йълдъс ли е? Или не е Йълдъс? Не. Това разбира се е грешка. Такова в живота не се случва. А формите? а гласът в пустинята извикал името му. А малката ръка подхвърлила му коприненото възълче с корабийките и златните монети. През една дупка в спукан мехур на един от прозорците се виждаше голямата манастирска градина с обезлистените черни дървета. Синкавият сняг лежеше на преспи. Отъпка от на пътечка пресичаше градината. По нея бавно крачеше нукер с дългопола шуба, въоръжен с копие. Вятърът духаше през прозореца и засипваше мусук със снежен прах. Нещо изшумоля и мусук се огледа. Пред него, цялата обвита в ефирна тъкан, стоеше малка стройна жена. Главата е покрита с пъстър шарф. Разширените й очи гледат тревожно, чакат нещо, питат. Жената направи крачка напред. Мусук, мусук се обърна и стоманената му ризница извън тя. Една мисъл ме изгаря. Прозвуча познат глас. Ти също ли взе от парите, получени за мен? Мусук жадно се взираше в блестящите очи. Виновен съм само за това, че не си бях вкъщи, когато братята ми са отвели моята малка Илдас. Ако бях видял това, щях да се бия с тях като с най-злите си врагове. Като разбрах какво са направили, проклех юртата си и се отрекох от баща си и от братята си. Сега отново си заслужава да живее. Тя понечи да каже още нещо, но премълча. Мусук заговори рязко. Сега Елдас е жена на моя господар. Той ми даде кон, меч и ризница. Той е щедър, грижовен и справедлив към нукерите си. Храбър е и е бърз в решенията си. Върши велики дела. Ще премине през целия свят и няма да се намери нито един пълководец, който да успее да го победи. И аз го обичах. А сега, попита го задъхвайки се Елдъс, сега трябва да го ненавиждам. Скотешка гъвкавост и обви ръцете си около него и почувства вледеняващия студ на ризницата му. Лицето на мусук побеля. Остана толкова неподвижен и студен, колкото бе и ризницата му. Нима вече не си мой, мусук? С малката си ръка елдъс докосна мусук по бузата и той усети ароматът на непознати цветя. Трепереше полузатворил очи и не знаеше как да постъпи. Кажи ми, елдъс, той много ли те обича? Мен ли? и сама не знам защо ме обича. Веднъж Батухан ми каза, че съм му дала три горещи колачета, докато се е криел от враговете си. Заради тези три колачета той си обещал да ми подари три царства – северно, източно и западно. Сега ще му кажа, че си ми брат и той ще те обсипе с подаръци като в приказките. Ще те загърне с брокат, ще ти даде алмазен пръстен и табун коне. Ще му кажеш, че съм твой брат ли Именно братята ми продадоха тази, която ми бе по-скъпа и от Аллах, и от целия свят. Остана ми само конят, който за мен е по-добър и от брат. Ще напусна Батухан. Илда се отдръпна, но отново се хвърли напред и загали с ръце суровото лице на мусук. Изкърца врата и се чуна смешливо дзедзе. -дзе. Двамата се огледаха. В рамката на една врата стоеше Батухан. През открехнатата врата на съседната килия надничаха приближените муханове. От хан Хатун, младша госпожа. Бележка на преводача. Пета глава, побързай. Върху покрития с обработена овча кожа Миндер, в тясната килия на отеца Ключар седеше, подвил крака под себе си, Едрият и Трома в Субета и бъгатур. Старият пълководец се взираше със своето немигащо и широко отворено око в древна икона, нарисувана върху изкорубена дъска. На нея бе изобразен свети влас, покровител на домашния добитък и останалите животни. Ето този бог е приятел на нашия монголски улус. Разсъждаваше високо на глас субетей и внимателно разглеждаше суровото тъмно кафяво лице на свети влас, както и бялата му брада, свиещи се по краищата и кадрици. Това е наш наистина монголски бог. Той обича и пази добитъка, варди кравите и овните и охранява конете а на нашите коне им е нужен защитник, защото иначе ще загинат тук, в страната на Урусутите, където пътищата са преградени от блата, а елите и боровете високи като планини. А от злоба, изкодоумие, да харакунат пали купчините жито и купите сено. Кажи ми, Саклабе, ти самият си уросут, защо го правят всичко това? Не е ли по-добре да се покорят на монголския владетел Батухан? Клёща е роб, седящ на скамейката до вратата, му отговори с равнодушно сънен глас. 40 години не съм бил по тези места. Вече съвсем не знам как мислят нашите создалски мужици. Все се скитам с теб по белия свят, а с хората не говоря. Освен котела и черпака за супата, друго не виждам. Субета и продължи да получава роба си. Всичко си забравил, са клабе. А така не трябва. Трябва всичко да се помни и всичко да се обяснява на господаря. Субетей се изправи и заговори с рязък и повелителен тон. Върви да видиш дали нукерите стоят по местата си и дали не са заспали. След което веднага се връща и при мен. Така си и знаех. Дори и нощем нямам мира. Мърмореше, докато излизаше, съклато. Субетей зажумя, главата му клюмна, а ченето му увисна. Заспай видя в съня си безкрайна и небесно синя степ върху която вятърът полюляваше високи и жълти цветя. Залязващото зад лилавите хълмове пурпурно слънце вече затваряше портите си. Стадо сайгаци се носеше през степта, прескачайки слънцето. Побързай да стигнеш до Ортона, преди слънцето да се е скрило, му шепне някакъв глас. Той протяга ръка, за да задържи слънцето. Ръката му се протяга през цялата степ, а в нея има копии. Острието му пронизва от край до край слънцето. Това вече не е слънце, а обляната с кръв глава на рязанския воевода Кофа, когато нукерите бяха приклещили вече изранен, но той продължаваше да се бие, докато атлетичният тогрул не отсече с един удар на меча си главата на стария войвода. Главата отвори очи, намигна му насмешливо и прошепна побързай. Иначе нечестивото ти воинство ще затъне в снега. Вратата се хлопна силно. Огънчето на кандилото се залюля и по тавана заиграха сенки. Спъвайки се в крачето на скамейката, в килията влезе засипан с сняг огромен монголски нукер. Обърнатите краища на кожения му калпак закриваха ушите и лицето му. Виждаха се само носът му с черни измръзнали петна и неговите движещи се смъка устни. «Слушам и се подчинявам. Слушам те!» – каза му равнодушно полководецът. Церният русудски шаман повтаряше две думи – байза субетей. Блъскаше ме и напираше насам. Стотникът араб ще заповяда да го доведа при теб. Къде е черният шаман? Тук, зад мен. Отдръпна се монголът. Зад него, също целият в снежен прах, стоеше черен монах с дълга тояга в ръка и пътна торба на гърба му. Черната калимявка бе нахлупана чак до гъстите му вежди. Присвил око с и гледаше монаха, който си свали калимявката. Прошарените кадрици и дългата черна брада му се сториха много познати. Монахът заговори на татарски. Байза, субетей багатур. Нося важни вести. Върви си. Обърна се пълководецът към нукера. Чакай пред вратата, докато те повикам. Като тропаше с огромните си бутуши, монголът излезе. Вратата се затвори след него. Като се огледа, монахът свали горната си широка дреха, приближи се до субетей и седна до него върху миндера. Преоблякох се като монах. Благославях простия народ. Всички ми целуваха ръка. Продължавай, Коназе Галип. Разпитвах всички къде се намира великият княз Георгий Всеволодович. Наоколо си чувах същия въпрос, къде е княз Георгий, къде се събира воинството. Всички, които могат, точат своите вилообразни копия и топори. Всички се движат на тълпи на север. Аз също забързах натам. Където можеше, се качвах на шейна, а когато нямах спътници, ходех пеша, само и само да ти угодя. Продължавай, Коназе Галиб, продължавай. Наивниците ме возеха на шейните си и ми казваха. Моли се за нас и ни донеси победата. Стига за това. Къде е Конас Гюрга? Вървях по пътеките през древните непроходими гори. На къде? По река Молога. Молога ли? Къде е Молога? На север е. Ти ми обеща чувал със злато за важните вести още не съм чул важна вест. Ти все вървиш и вървиш, а полза няма. Княз Глеб млъкна и недоверчиво изгледа каменното лице на пълководеца. Кривите му пръсти се протегнаха напред в очакване на обещаното злато. Велик грях вземам на душата си. Вървя срещу родния си народ. Бесовете на оня свят ще ме пекат на шиш. И добре ще направят, защото си го заслужаваш. Чакам златото. Ще ти го дам. Ще ти дам много. Казвай каквото знаеш. Молога се влива във Волга, а в Молога се влива рекичката Сит. На тази рекичка е районният център Боженки. В него има стара църква. В поповата къща до църквата живее княз Георгиев Севолодович. Там се и събира воинството му. Субетей се отдръпна. Окото му се насочи нагоре, сякаш разглеждаше стария градорет на Тавана, обвит в паяжини. Бръкна с лявата си ръка в пазвата си и измъкна оттам протрита кожена кисия, завързана с шарено шнурче с жълто кехлибарено топче на края. Тук има 300 жълтици. Едната половина ще получиш сега, а другата, когато стигнем до тази рекичка, сит. Ти ще ни показваш пътя. Ако си ни излъгал, край река Сит ще бъдеш набоден на вила и изгорен на тоганя. Моите монголски нукери с най-голямо удоволствие ще те изгорят жив заеквайки, княз Глеб прошепна. Но това е твърде малко. Ако не искаш, не вземай. И ловко с една ръка, и помагайки си с зъби, субета и развърза кисията, и сипа, без да брои половината монети на коленете си, сграбчи шепа злато и я подаде на княза. Другият подложи и двете си длани. Вземам това злато само заради делото ми, каза той. А след похода ти и субете и багатуре, ще ми помогнеш ли да стана велик рязански, суздалски и прочие княз? Нали само заради това ви помагам да смажете моя враг, Владимирския княз Георгий? Утре си е утре и тогава ще решаваме какво ще правим. Силно тропане на вратата прекъсна разговора им. Някой тревожно барабанеше по нея с ръце и крещеше. Байза, байза, субете и багатуре. Байза, нимият монах бързо скри парите. С обете и Багатур стана и издърпа дървеното резе. В килията му се втурна китайката и лъхе, загърната с черен копринен шал. Падна на колене и, задъхвайки се, се хвана за дрехата на пълководеца. Той е отблъсна, пусна монаха да излезе от килията и спокойно затвори вратата. Нещастие! Ужасно нещастие! Ломотеше китайката, задавайки се от сълзите си. В този проклет дом на уросудския бог, Шаманите са напоили джихангира с отрова. Обезумял е и е побеснял. Тича с меч в ръка, сече всичко по пътя си, сече урусуцките богове. Хвърля скамейките по стените. Това не ме засяга. Отвърна и хладнокръвно субетей. Аз съм само военен съветник. Джихангирът може да прави каквото поиска в дума си. И Лахи е продължаваше да ридае, без да изпуска от ръцете си дрехата на субетей, който с любопитство разглеждаше нейното фино и бледо лице, малката й уста и двата й предни зъба, издадени напред като на заек. Защо плачеш? Да не ти е жал за уросудските богове. Какво направи той, какво направи? В безумието си Джихангират заповяда да вържат ръцете и краката на малката Йолда с Хатун. Това е негово право. Мъжът може да прави с жена си каквото си поиска. Завързаха моята нежна господарка за нукера, който охраняваше вратата й. Захвърлиха ги в градината, където тичат кучетата човекояди. Сега ще дойдат шаманът Беки и помощниците му и ще удушат ханшата Йълдъс и младия Нукер. Това не е моя работа. Аз участвам във войната, а фюртите на жените на Джихангира се разпореждат шаманите му и китайските евнуси. Джихангирът не слуша никого други го, освен теб, непобедими. Спаси Йълдъс Хатун. Кълна се, че те не са виновни за нищо, защото Нукерът е роден брат на празно си дошла при мен, китайке, потърсиха Джирахим, който пише книга за походите на Батухан. Той е негов учител и Джихангират го почита. Той ще даде лекарство, от което Батухан ще оздравее и ще прости на малката си жена. Къде да тичам през нощта, когато навсякъде стоят стражи? Къде сега да намеря Хаджи Рахим? Шаманите ще удушат моята малка госпожа сега, а утре никакви лекари няма да могат вече да я спасят. Китайката се просна на земята и заблъска глава в нея, като отчаяно ридаеше. Субетей внимателно я заобиколи, отвори вратата и извика настоящия на пост пред нея Нукия. Тичай при юрджите. Кажи им незабавно да дойдат при мен. Всичките. Слушам и се подчинявам. Отвърна му нукерът и побягна, дрънкайки с уражието си. Харакун, прост, черен човек, човек от народа, редови чергарин, Подчинен на Феодала. Бележка на автора Ортон лагер, селище на голям път в степта. Бележка на автора Байза внимание. Бележка на автора шеста глава в манастирската градина. Сгрени от синкавата светлина на нащърбената луна, манастирските дървета с парцалите сняг поклоните си приличаха на мъгливи сенки. Под старата ябълка широко разперила кривите си клони, под прени сколове, се бе облакатил на копието си монголски нукер. Затънал до колене в снега, той наблюдаваше с удивен и неразбиращ поглед една снежна пряспа. В нея лежаха две тела, воин с ризница и млада жена с златиста копринена дреха, които бяха свързани гръб към гръб за лактите. Главата на война бе открита и дългите му черни кадрици, обичайни е за младите кипчаци, се бяха разтлали по плещите му. Войнат говореше нещо, а от време на време жената му отговаряше, стенейки. Нукерът не разбираше шепота им и се намесваше, като потропваше скопието си. Ще му кажа, че си ми брат и ще бъдеш освободен. Джихангират ще ти даде злато, коне и ще те облече целия в коприна. Не искам да ти бъда само брат. Ще бъда щастлив да умра заедно с теб. Ще кажа на Батухан, че ти си моята хурхе. Няма да му го кажеш. Ние трябва да се отървем от тази беда и да се спасим. Ще се закълнеш в Аллах, че съм ти сестра. Монголът вдигна копието си. Байза! Млъкнете! Джихангират ви забрани да си говорите. Охраняващият ги нукер добре познаваше завързания войн, който бе смелият и ловък юноша от челната стотня, яздащ отличен кон и бе любимец на стотника Арабша. Какво бе размътило разума му? Как бе посмял да вдигна очи към младата жена на Джихангира? Сега го очакваше скорошен край. Между старите дървета се промъкваше глутницата големи манастирски кучета. Вървящите най-отпред се приближиха и зачакаха, поглеждайки към лежащите като на своя скорошна плячка. Едно от кучетата се приближи твърде смело. Нукират хвърли копието. Си и проби гърба му. Квичейки то се метна настрани, влачейки копието. След него препуснаха и останалите. Монголът закрачи през дълбокия сняг, вдигна междувременно от качилото се копие и се върна на мястото си. Хлопна врата в предверието. Заскърца градинската портичка. Няколко души се приближаваха по пътечката. Кучетата отново се разлаяха и се втурнаха насреща им. Появиха се субета и Багатур, арабше Хаджирахим и три манукери. Хаджи Рахим носеше запален гравиран фенер с фитил от потопена в масло коприна. С големи крачки той пръв притича до Илдас, наведе се над нея и освети с мъждивата светлина на фенера страдалческото й лице. Някога ти ме хранеше. Носеше ми мляко и горещи колачета и удължаваше дните на бедния живот на дървиша. Защо сега малка Йълдъс Хатун си потънала в уросудските снегове? Може да станеш плячка на тези гладни псета. Бързо, бързо се свести. Хаджирахим постави фенера върху снега и смъка развърза замръзналите върви. След това помогна на полубезчувствената измръзнала Йълдаз да се надигне, а Рапша я загърна със самурена шуба. Развързаният мусук скочи и, залитайки, се приближи към субета и багатур, който е разкрачил крака, стоеше неподвижно, сякаш всичко, което се случваше, не го засягаше. Ти и син си, Отговаря ясно. Попитаха Джирахим. На волния вятър. Отвърна му мусук. Коя е тази жена? Продължаваше Хаджи Рахим. Познаваш ли я? Мусук мълчеше. От шубата се разнесе слаб глас. Това е моят брат, Мусук. И двамата сме деца на Назар Керизек от Сигнак. Всичко това е вярно, каза Хаджи Рахим. Познавам и двамата. Достатъчно. Намеси се субете и бъгатур. Казаното от Хаджирахим винаги е истина. В този дом на черните шамани всички са изгубили разума си. Войне мусук ще ти се наложи да ми докажеш какъв син на вятъра си, защото ще тръгнеш напред на най-опасното разузнаване. Нукери, отнесете Ялда с хатун в покойте й и зад вратата на килията, в която бе настанен джихангират, се чуваха странни викове и див, хлипащ вой. Към стената на коридора се бяха притиснали нукери. Какво става там? Попита ги Субете и Багатур. Джихангират свирепства. Съсече смече с мече си уросудските богове и закла двама от приятелите си блюдолисти. Сега плаче. Как така плаче? Нима не чуваш. Субетей се приближи до вратата и зад която се разнасяше ту война чакал, ту на хиена. Не влизай. Ще те съсече. Арабша внесе Йълдас в съседната килия и я положи на Миндера лахе се зае ловко да я разтрива. Субетей чакаше пред вратата. Отново се чувик. Какъв удар! О! Какво вероломство! О! Отново на пътя ми застанаха злодей. О! Ще видят те, че аз съм истински внук на Чингисхан. Точно така ще видят те. Наведен толкова, че широкият му гръб съвсем се окръгли, Субетей Багатур решително отвори вратата и влезе в килията. От под масата стърчаха краката на съсечените. Върху пода се оголемяваше локва кръв. Кръстосал крака, на масата седеше Батухан, поставил кривия си меч на коленете си. Лицето му бе подпухнало, а за червените му и възпалени очи яростно изгледаха Субетей, който се изправи и го погледна право в тях. Субетей попита много нежно. «Защо плачеш, Джихангире?» Батухан вдигна меча над главата си, сякаш преценявайки кого да удари изведнъж се обърна и започна да сече иконата на Свети Влас. Мечът му зазвънтя, а от иконата се разлетяха трески. За какво наказваш уросуцкия бог? Продължаваше с обете и с необичаен за него мек бащински глас. Казаха ми, че този бог с дългата брада спасява нещастните и предпазва всякакъв добитък, а за мен не прави нищо. Виси на стената и ме гледа дръско. Долу русудските богове, но какво се е случило? Нали никой не е загинал? Батухан примижа срещу Субетей с пиянски мътен поглед. Не е загинал ли, казваш? О, ти също искаш да бъдеш мой приятел. Но на мен не ми трябват приятели, а само верни слуги. Няма да простя коварството. Ето, тук стърчат краката на двама мои бивши приятели. Притиснах ги въгъла, защото се осмеляваха да се разпореждат от мое име. Да бяха опитали да направят такова нещо при Чингисхан. О, в този дом черните зли онгони изпълзяват от дубките си и правят хората безумни. О, Субетей продължаваше да е спокоен. Батухан скочи на пода и задърпа Субетей за ръкава. Да вървим! Ще ти покажа какво са направили. Тръгвай след мен. Хаджи Рахиме, ти също ела с нас. Къде ти е фенерът? Запали го. И Батухан бързо тръгна напред, а останалите го последваха излязоха в градината. Там няма никого, каза Субетей. Лъжеш ме! Батухан се отправи към клонестата ябълка, спря се, огледа се наоколо, свирна с уста, каза дзз и забърза нататък. През градинската портичка монголите излязоха в тихия манастирски двор, в който се намираха плевниците и конюшните. Хаджирахиме, освети тук, опънал крака, върху снега лежеше Вранкон, той вдигна глава и неговите изпъкнали и умни очи изгледаха Батухан, след което главата му отново падна, а белите му до коленете крака се заровиха в снега. Някой омагосал коня ми. Може би са злите мангуси или черните шамани на урусутите или мои добри приятели. Те са ми завиждали и не са искали да догоня с него и да се сека кона за Гюрга. О, кажи ми, врани коне, кой те погуби? с почти човешки стон конят извишия и започна да лиже кървавата рана на хълбука си. Хаджи Рахиме, ти можеш да говориш със звездите и слушай коня ми, разбери кой е убил моя бегач. Хаджи Рахим освети с фенера си мястото, което конят лижеше, след което положи ръка върху на хълбук, опипа го и го натисна. Тук има оток. Изтича кръв и гной. Ето от какво умира конят. И факихът измъкна от раната тънко, желязно острие. Батухан се наведе към мъждукащия фенер. Това е женски фуркет за коса, каза уверено нечи глас зад него. Не, това не е женски фуркет, отвърна субета и багатур, като разглеждаше острието. Жените убиват с фуркет господаря си, докато спи, но никога не убиват коня му. Това е направено от добри приятели. Казвах ти да не завъждаш с всичко съгласяващи се блюдолисци, а да държиш около себе си само верни слуги. Това е парче от кинжал. Конят се опъна и зарита с крака. Батухан приклекна пред него. Няма да ти се случи повече, врани коне, да влезеш в превзет горящ град. Ти ми служи вярно, но животът ти бе кратък. О, Батухан зави, скочи и на се отправи назад през градината и предверието. Всички побързаха след него. Пред вратата на килията си Батухан се спря и се заоглежда смътен поглед сякаш търсейки някого. Влезе, надигна глинената кана с вино и изгледа на криво субетей. А кой е там до мен? Отиди, виж. Сканата в ръка Батухан премина в съседната килия. Върху осветение от поставена в каче горяща бори на миндер лежеше Илдас хатун, която изгледа приближаващия се до нея Батухан с тъжни очи и се зави през глава с самурената си шуба. Здрава ли е? попита Батухан. Илдас хатун е здрава и не се оплаква от никого. Отвърна му китайката и лахе. Батухан се обърна към Субета и Багатур. Ти ли го направи? Ти ли я спаси? Да, аз. Само ти ме разбираш. Ти си мой верен слуга. Не съм давал заповед да бъда убита. Това направиха моите приятели от мое име. И той прилепи устни към каната и започна да пие виното, което се застича и по гърдите му. Олюля се, свлече се надолу и се просна на пода. Субетей Багатур взе внимателно глинена такана и тихо излезе. Тръгваме на разсъмване, каза Субетей на чакащите го Предстои ни дълъг и много бърз преход. Всички бъдете готови. Заповядах да бъдат повикани юрджите. Къде са те? Чакат те непобедими. Хурхе мила. Бележка на автора. Седма глава. Сънят на Батухан. Монголите си тръгнаха от Углич на светлината на пурпурното зарево на пожара. Подпаленият от всички страни манастир гореше като клада. Монасите тичаха насам, натам, изтъркаляха навън буретата с вино и миро и изнасяха иконите. Съгласно нетърпящата възражение заповед на Батухан, да не се убиват и да не се обиждат урусудските шамани, монголските войни не закачаха монасите. Но при всеки удобен случай, когато стотниците не виждаха, смъкваха расата на монасите, съблазнени от доброто качество на широките одежди. След отлежалите манастирски медовина и ферментации, Батохан все още слабо съобразяваше какво се случва около него. Ето защо Субете и Багатур нареди внимателно да го увият в пухкава дългопола шуба, подарена от архимандрита. Положиха джихангира в послана с едно изрисувана шейна, а до него настаниха увитата с шалове и лдъс. Китайката и се возеше в друга шейна, охранявайки имуществото на седмата звезда. Монголските отряди тръгнаха на север и на запад като широка лавина, отбивайки се във всеки срещнат районен център. Войните се навираха във всяка къща и изтръскваха от съндъците кърпи, сукмани, ризи и гащи. Всичко им харесваше и всичко преминаваше в монголските дисаги и в шейните, следващи отряда. Изгребваха отраклите в хамбарите зърното, печаха го в своите котли и го ядяха с шепи, седнали край огньовете. При спирането на сутринта Батухан дойде в съзнание. Стана бодър и очудено се огледа. До шейната му стояха разпрегнатите коне с привързани към муцуните им турби. Върху снега бе разсипано ечемично зърно и се търкаляха стиски слама. Свита в шейната седеше малка жена. Изпод кожената и шапка питащо го гледаха кафявите и очи. Батухан се обърна. Наблизо имаше млада смърчова гора, в чието край димяха огньове, трупаха се хора и препускаха конници. По-надалеч се виждаха по крайнините на някакво село. В него с ярки пламъци горяха къщи, разнасяха се викове и яростен кучешки лай. «Къде сме?» – попита Батухан. Неподвижен нукер с заскрежен кожен кълпак му отговори, като смъка мърдаше устните си. На един ден преход сме от онзи град, в който подпалихме двореца на урусутските черни шамани. А що за село е това? Упорито село е. Урусутите нещат да се покорят и се бият с топори. Вече изпотрепаха доста от войните ни. Подгонихме ги проклетите, а те, сякаш не виждат, че няма спасение за тях, се зъбят като преследвани вълци. Къде е Субете и Багатур? Ето там, наблизо до огъня. Там са и хилядниците. Извикай ги, като сложи ръце до устата си, Нукерът закрещя. Слушай и се подчинявай. Джихангират се събуди. Монголските военачалници скочиха, клатушкайки се непохватно, притичаха до шейната и я повлякоха към огъня. Батухан стоеше, гледайки ги накриво и недоверчиво. Слезе от шейната, засука ръкави и приклекна, като започна да топли на огъня потъмнелите си от мръсотия длани. Но и темниците стояха в полукръг и почтително чакаха ослепителният да заговори. Батухан се изправи. Като потръпнаха, всички замръзнаха на място. Черните шамани попове ме опоиха с вълшебни напитки от омайващи зърнести плодове и треви. Но аз не умрях. Задоблачните богове ме опазиха за великото дело, което ще прослави монголското име. Сянката ми излетя от тялото ми през отворената ми уста и ме отнесе в небесните сини простори, където царства моят дядо, свещеният управник. Точно така, аз го видях и той говори с мен. Всички възкликнаха Бо, плеснаха с ръце и отново застинаха. Да, аз го видях. Той е станал още по-висок, плещите му са още по-широки, а бялата му брада е още по-дълга и е почти до коленете му. Каза ми, ти, моят внук, добре продължаваш делото ми. Ти отиде на запад на 999 прехода от планината Бурхан Халдън, където под висок кедър в златен ковчег почива прахът ми. Всичко виждам и знам, че ти не опази моя най-малък син, Ханки Укан. Защо не го опази? И аз отговорих на дядо си. Аз съм твоя жертва. Виновен съм за това и ти можеш да ме убиеш. Слушам и се подчинявам. Още е рано да те убивам, защото ти бе далече от Ханки Укан, когато той загина. Така ми отговори свещеният управник. Първо трябва да убия тези, които убиха сина ми. Ханкиокан все още не е долетял при мен. Сянката му се скита над студените снежни поля на Урусутите. Броди из горите, вие като вълк и нощем се промъква сред спящите монголи, търсейки убийците си. Ханкиулкан стене и плаче. Исках подвизи и слава, а умрях млад и неизвестен. Никой няма да измисли песен за младия Ханкиулкан. Няма да се успокоя докато монголите не извършат славен подвиг, за който със страх и ужас ще говорят враговете ни и с който ще се гордеят нашите внуци и правнуци. Батухан тъжно замълча и с мрачно присвити очи изгледа стоящите тихо военачалници. Чухте ли какво ми каза свещеният правник? Чухме и разбрахме. Отвърнаха му шепнешко монголите. Тогава аз казах на великия вожд, слушам и се подчинявам, ще поправя горчивата грешка сянката на Ханки Улкан ще получи успокоение на земята и ще долети на крилат кон при теб, нашия повелител, за да се влее в редиците на твоите небесни призрачни войни. Влачайки широките си бутуши, се приближи с и багатур и се спря. Като кимна с глава, старият полководец изхлипа. Така е. Истината си казал. Така и ще направим. Кой бе около Ханки Улкан в деня на смъртта му? Темникът Бурундай – възкликнаха всички. А къде е темникът Бурундай? Висок и прегърбен монгол, с плоско жълто лице без косми, се отпусна на едно коляно. Аз съм виновен. Не догледах. Батухан се приближи до него с яростно от гняв лице. Ще заплатиш за това или ще умреш. Давам ти задача и няма да се връщаш, докато не я изпълниш. С целия си тумен и стумен на кипчакска сган, който е прикрепен към теб, ще се отправиш натам посочи с широк жест безмълните снежни равнини Батухан. Там, зад дремещите гори, край замръзналата река. Сит, подсказа му субета и багатур. Край река Сит се строи бойният стан на урусутския княз Гюрга. Ти ще се нахвърлиш върху урусутите, без да мислиш дали можеш или не можеш да ги победиш. Войните ти ще ги избиват, без да отстъпват и крачка назад. Знай, че пред войската ти ще полети сянката на Ханки Улкан. Длъжен си с тази победа да му дадеш успокоение. Тогава Ханкилкан ще се отправи към своя баща, моя дядо, с радостната вест за нова монголска победа. Ако бъдеш разбит и започнеш да се мяташ по земята като прилеп, тогава сянката на Ханкилкан ще долита нощен при теб и ще пие кръв от очите ти. Батухан замълча. Ноздрите му се раздуваха. Дишеше тежко и поглеждаше към субета и Багатур, който обърнал се гледаше настрани и повтаряше. Така е, така е, през тази нощ приготви войните си за набега. Стига са мачкали уросуцките жени. Помни, че аз и непобедимия ще тръгнем с нашите тумени по вашите следи. Внимавайте да не ви изпреварим, защото ще ударим първи. Слушам и се подчинявам, каза Бурундай, падайки върху дланите си. Целу на снега скочи и придържайки с ръка висящия на хълбока му укрив меч, се затича към своите войни. Батухан се отдалечи, като разговаряше полугласно с Субета и Багатур. Непобедимият хриптеше и доказваше. Макар войнат Мусук да е брат на прекрасната седма звезда, е по-добре да бъде отпратен по-далече. Толкова далече, че да се върне назад едва след 99 години или въобще да не се върне. Обикновено братът на новата ханша получава подкупи от по-низшите и подаръци от по-висшите от него. Придобива много злато – започва да пиянства с новите си приятели и бързо става негоден като пробит мех. Дай му опасно, но достойно поръчение, с което да се гордее, но да изпълни трудно. Изпрати го с стотния нукери на разузнаване по река Сит към лагера на кона за Гюрга. Изпрати го така, че темникът Бурундай дори и да не подозира за това. Така ще проследим и проверим как темникът Бурундай ще изпълни заповедта ти. Батухан съсредоточено гледаше стария пълководец, опитвайки се да разбере каква тайна мисъл се крие зад думите му, след което се намръщи и въздъхна. Ти си мой верен слуга и учител. Така и ще направя. Заедно с Мусук ще изпрати изтотникът ляп Бирген, на когото руското пленено момченце отмъкна бегача. От отчаяние този храбрец ще е бесен. Така е, потвърди Субетей. Трябва да се бърза и да се нападне воинството на урусутите, както орел напада ястреб, докато конас Гюрга все още не ни очаква. Бурхан Халдан, свещената върба или върбовият хълм, свещена планина в митологията на монголските народи, която се идентифицира с планинския хребет Хентей в Монголия. Съгласно съкровеното сказание, в подножията й се е намирал родният чергарски стан на Чингисхан, а по склоновете и той се е спасявал от преследванията на племето Меркити, които се искали да му отмъстят за набезите на баща му. Според друга легенда, гробът на Чингис, Ханс се намира в тази планина. Б. Пере, 8 глава, Батиевата пътека. Още в стари времена Рус се е настанила по горите и блатата край горното течение на река Волга. Там още се пазят преданията за Батиевия погром. Ще ви покажат и Батиевата пътека. Там Рус е стара, изконна, солидна. П. и Имелников Печорски в горите. След разгрома на Владимир Суздалски татарското воинство се отправи на северозапад в три колони. Единият от отрядите под командването на темника Бурундай тръгна към Суздал, Юриев, Переяславал, Скнятин и Кашин. Оттам татарите се отправиха към Бежецк и Червения хълм. Отрядът на Батухан пристигна в Углич, откъдето срещу течението на река Корожечна стигна до горското селище Кой. Третият отряд тръгна към град Мишкин и по-нататък и, като се провираше по горските пътища, се отправи към горното течение на река Молога. Татарите измъчваха с огън заловените по пъти им селени, опитвайки се да изкопчат от тях къде се намира бойният стан на Владимирския конас Гюрга. Малобройни татарски отряди бяха разпратени от Батухан, за да разоряват Великото Владимирско княжество. И те палеха всички и спречили се на пътя им градове и села. В началото на март Батухан се разположи в горското селище Кой, където завари много сено, подготвено за пролетното спускане по вода. Темникът Бурундай се разположи в Бежецк. И двамата вече знаеха, че наблизо, сред дремещите гори, се събират воинските сили на Великия Конас Гюрга. На съвещание на хилядниците Батухан каза: Трябва с една битка да унищожа основното Урусутско воинство, иначе ние самите безславно ще погинем и с тези снегове, горски пущинаци и блата. Ще се биете, без да жалите живота си. Като унищожим основното воинство, аз ще стана единственият повелител на цялата урусудска земя. Тъй като повече няма да има нито един опасен за мен противник. В страната на тези дългобради мечоци ще се възцарят сляпа покорност към мен и мъртва тишина. Така ни учеше и така постъпваше винаги по време на своите войни най-великият от всички хора, моят дядо, свещеният управник. Утре ще бъде ден на велика слава или ден на велик позор за монголското име. Позор няма да има, възкликнаха хилядниците. И след като разбием кона за Гюрга, ние няма да се спрем. Ще обърнем конете си по големия път, Водещ към най-богатия урусудски град Новгород. Ще се понесем натам с цялата си бързина, за да се доберем до него, преди ледът върху реките да почне да се топи. А след това, попита един от хилядниците, след това, преяли и починали си върху женски пъпове, ще тръгнем към страната на гордите търговци, които хванахме в мушкав. В тази страна градовете са още по-богати, отколкото е Новгород. Кажиха Джирахиме как се наричат тези градове? Рига, Любек, Хамбург, Берген, Лигниц, отвърнати глас. Точно така. Аз ще напъхам всичките тези градове в походната си ръкавица. Но преди това трябва да се разправим с уросудския конас Гюрга. Мелников Печорски, Павел Иванович, руски прозаик и историк. Известен с диологията си за живота на горноволшкото старообрядническо търговско съсловие. В горите и в планините. Бележка на преводача Юриев, първоначалното наименование на град Юриев полски. Бележка на преводача Скнятин, наричан още Кснятин Коснятин Константин. Древноруски град на мястото, където ра. Нерл се вливава в Волга, близо до съвременното село Скнятино. Според Никоновската летопис е основан през 1134 г. Бележка на преводача. По това време град Калязин все още не е съществувал. Той е основан през 15 век. Бележка на автора – Корожична. Река – Ляв приток на Ра. Волга. Бележка на преводача. Кой село в Красноярския край на Русия? Бележка на преводача. Рига. Столица на Латвия. На река Дългава, близо до Балтийско море. Бележка на преводача. Хамбург. Град в Германия. На река Елба, на 110 км от Северно море. Бележка на преводача Лигниц, град в Пруската провинция Силезия, в близост до сливането на Кацбах и Шварцвасер. Бележка на преводача девета глава в горските пущинаци. През гората, ако вървиш, ще е тъмно. През поляните, ако вървиш, ще е мучурливо. И старинна Билина. Дълго се съвещаваха стотникът Тюляб Бирген и Мусук Тайджи, братът на Отхания Олдас, неочаквано издигнат от Джихангира. Решиха да си спечелят слава и да поразят с дръската си смелост дори и самия Субета и Багатур. Решили да пробват късмета си, те тръгнаха напред през непознатия и моросудски гасталак. Решенията вземаше опитният в походите и набезите Тюляб Бирген, а Мусук Тайджи се съгласяваше с всичко, което предлагаше новият му, по-стар от него приятел. Много добре! Бъди винаги мой учител във военните дела, предстоеше им да извършат разузнаване, да проникнат навътре в още непокорените уросудски окрази и да открият главния лагер на кона за Гюрга. Батухан, в кой темникът Бурундай в Бежецк, очакваха вести от Тюляб Бирген. Горите наоколо им бяха гъсти и непроходими, и пътеките сред вековните борове си приличаха една с друга. Хванатите горски ловци говореха почти непонятно. Стой сказ! И упорито отговаряха. Насите си цкари живеят над страни. За знаене. Не знаем за цуване. Не сме цували. За виздане. Не сме виздали. Като наказание за упоритоста им татарите съблякоха заловените ловци. Голи, само по едни ликови църволи, сицкарите побягнаха в гората, спряха се в далечината и започнаха да подскачат и да дразнят татарите с непристойни жестове. В бесени, двама татарски конници ги погнаха по замръзналото езерце, за да ги съсекат но ледът под тях се пропука и попаднали в тресавищен прозорец, те потънаха заедно с конете си. Подскачайки като зайци, голите си цкари се скриха в горския гасталак. Тюляб Бирген и Мусук разбираха, че навсякъде в уросудските гори ги дебнат опасности и че всяка тяхна крачка трябва да е особено предпазлива. Разделиха се. Заедно с отряда Тюляб Бирген остана на един кръстопът а Мусук с една десетка конници се отправи на разузнаване. Снежната буря се усилваше. Фартуната непрестанно засипваше с сняг пътя. Отпред се чу кучешки лай. Мусук остави своя кон на спътниците си, а самият той започна предпазливо да се промъква напред. Пред него се очерта ограда и се показаха привързани коне. Това бе застава на уросутите. Мусук тихо се обърна назад и се понесе към Тюляб Бирген. Тюляп Бирген веднага изпрати куриери при Бурундай и, скривайки се с нукерите си в гасталака, зачака. Отговорът пристигна при вечер. Бурундай им нареждаше да чакат и да не плашат заставата. Скоро пристигнаха челните стотни на Бурундай. Те обградиха заставата, нахлуха зад оградата, изловиха конете и съсичаха всеки, който изкачаше от землянките, в които безгрижно дремеха уросудските стражи. Само двама войни, взети в плен, останаха живи. Те си скубеха косите и не отговаряха на въпросите. Казаха само, че това е наблюдателната застава на войводата Дорош. Кой от убитите бе войводата Дорош, татарите така и не разбраха, защото всички бяха облечени еднакво. Совчи полушубки и ликови цървули. И всички бяха загинали в неравния бой, в който на всеки един му се бе наложило да се сражава с 20. Борондай пристигна в заставата, когато вече не бе останал нито един жив урусот. Изпрати куриери при Батухан в кой, известявайки го, че, съдейки по силно отъпкания път, наблизо до изкланата застава, би трябвало да се намира станат на кона за Гюрга. Борондай щеше да чака до сутринта, а на разсъмване да продължи нататък. През нощта Мусук, заедно с трима конници, отново се отправи на разузнаване. Скоро се приближи до поляна, прорязана от дълбокото русло на замръзнала река. На отсрещния и бряг бе разположено селище с древна дървена църква. Там препускаха конници, вървяха хора и се виждаха много нови бели постройки. Мусук реши, че, без съмнение, това е бойният стан на кона за Гюрга. Скрил се между елите, той зачака. Здрачът покри с лека мъгла поляната. Снежната буря стихна сребърният сърп на полумесеца, увисна над върховете на елите. Мусук се подаде на дръската си мисъл да премине през селището. Там всичко бе затихнало. Тук там в далечината лаяха кучета и няколко огънчета трепкаха на другия бряг на реката. Постепенно, едно след друго, огънчетата угаснаха. Мусук се придвижваше бавно, вглеждайки се напрегнато в мрака и старайки се да разбере къде са разположени укрепленията и барикадите, и откъде ще е най-добре да се нападне? Изведнъж в мрака прозвуча глас и висок човек бързо тръгна срещу него. Мусук обърна коня си и препусна обратно към отряда си, опасявайки се, че вече го преследва потеря. Но всичко в гората бе тихо. Бурундай придвижи отряда си още по-близо до откритото от мусук селище. Конниците прекараха цялата нощ, седейки на снега до конете си. Посред нощ задуха вятър и запада гъст сняг. Снежната буря зави и засвири във върховете на люлеещите сеели. Преди разсъмване бе дадена заповед. Да се дадат на конете по няколко шепи зърна. Да се провари оръжието. Ще се бием тук толкова дълго, че новородено бебе би станало старец, но назад няма да се върнем. Тайджи, принц, хняз. Бележка на автора. Войводата Дорош, макар и изненадан, всъщност е влязал в битката с 3000 отряд. Бележка на преводача. Десета глава Помагайте, бели стихии. Снегът валеше трето денонощие, без да престава. Вятърът се усилваше, бучеше във върховете на вековните борове, натрупваше купчини лек сняг и, сякаш премислил, отново раздухваше натрупаните преспи и ги разхвърляше, натрупвайки нови пухкави хълмове на други места. Плътно бяло на метало покри ниските притиснали се една до друга, колиби и землянки на бойния стан. Всичко живо се изпокри, спасявайки се от развилнялата се фартуна. Но един човек стоеше неподвижно на хълма, като окършен от мълния ствол на стара бреза. Опирайки се здраво на дълго вилообразно копие, обвид с зверски кожи, той говореше силно и напевно, обръщайки се към пустото поле, през което като бели сенки се носеха подхванатите от вятъра купчини сняг. Виелицата му пригласяше, а той то гръмко извиваше, то шепнеше. Тръгвам през вратата към дивото поле, към просторните ливади, към низините, към дремещата гора, към студения ручи, където се извисява старият мокрайки дъб, до който лежи горещият камък Алатир. Под този камък живеят 77 на старци, неоковани, невързани. Ще отместя този камък Алатир, ще призова тези старци и ще им се поклоня доземи. Отворете вие, старци, своите железни съндъци и пуснете белите стихии. Нека полетят по небето тези стихии, нека докарат бури и виелици, нека засипят с сняг злите татарски полкове и да ги замразят с тут. Татарине, татарине, ти си от злодейска порода, урод от уроди. Защо ти, татарине, дойде по нашите земи? Няма ти по своя воля да избягаш след фортуната зад каменните планини. Затова ще те изтръгна с корена ти и ще те захвърля зад синята. Далечина, където ще изсъхнеш като прашинка, ще повехнеш като стръкче трева. Ще си спомниш тогава грешката си, но вече ще е късно. Ще заключа словата си с железни катанци и ще хвърля ключовете им под белия камък латир. А както са здрави частите на катанците, така моите слова са точни. И с нищо, нито с въздух, нито с буря, нито с вода, заклинанието ми ще се отключи. Ръта ми е могъща, сърцето ми горещо. Словото ми е здраво, по-здраво и от сън, и от богатирска сила. Това е на Словото конец, а на моето дело венец. Заклинанието ми ще превъзмогне всичко. Сякаш покорявайки се на магиосническото заклинание, бурята се изви по-силно. Налетелите пориви на вятъра се опитваха да съборят говорещия. Някъде отстрани се разнесе вик. Хей! Има ли живи хора, а? Загива Аме. Правещият заклинанието отвърна. Върви наса, Аам. Тук е пътя яят. От сивата мъгла се измъкна сянка, след нея. Втора, трета. Жив да си. Къде сме? Там, където ти трябва. Срещу татарите ли си тръгнал? То се знае срещу татарите. Тринайсет момци и седем моми сме. Цяло воинство. И ние тук острим вилообразните си копия за татарите. Ние търсим ратния стан на княз Георгий Всеволодович с късмет ви е родила майка ви, точно при него сте дошли, а не сте се залутали из горските шубраци. Вървете след мен, стъпка в стъпка, че иначе горски дух ще ви отвлече, а вещица ще ви измъчи до смърт. Има цяла нощ да се лутате между два бора. Ого-го! Къде сте вие, рязанци, горяни с подвижници? Идвайте всички! И по-живо, че току виж старецът си отишъл от нас. Отговори му дружим вик от силни гласове. Идваме, татко, всичките идваме. Кои са твоите хора? Попита старецът. А, това са дванайсетте ми синове, че и щерките. Момите избягаха от татарски плен и също искат да воюват. Чест и слава за тях. Всички тръгнаха един подир друг, стъпка в стъпка, като се опираха на вилообразните си копия. Най-отпред вървеше старецът, насъскващ виелицата срещу татарите, а след него току-що пристигналите рязанци, загърнати в обработени овчи кожи. Всичките яки, широкоплещи, късокраки и смече походка. Като преминаха замръзналата река, рязанците видяха множество землянки, в които, спасявайки се от фартуната, се бяха скрили руските ратници. Подредени в дълга редица, землянките едва се подаваха от затрупалите ги през писняк. Само виещият седим, са проникващ през прозорчетата и отворите в покривите им, подсказваше, че под снега има живот, че там е топло, че в гърнетата кипи чорба и оживено разговарят руски хора. Мокрецки дъб, още мамрийски дъб. Известен от Библията дъб от Дъбравата мамре, край който са се явили три ангела на Авраам. Бележка на преводача. Алатир, митически чудодеен камък. Бележка на преводача. Единайсета глава. Всичките блата. На княз Василко не му се спеше въртеше се от страна на страна, придръпвайки шубата, с която бе завит. Лежеше върху купчина сено на пода в близкия до вратата гъл. Около него, натъркалени един до друг, спяха дружиниците му и хъркането им се чуваше от всички страни. От към вратата духаше, а вятърът жално свистеше в пролуките. Една мисъл непрестанно глождаше княза. Какво да се прави при такава голяма народна беда и други черни мисли, коя от коя по-тежки прогонваха съня му. Какво подготвя тук Чичуми, княз Георги? Дали не си устройва нова водчина? Не чака ли татарите сами да си отидат? И тогава той, най-силният княз в Северна Рус, да основе тук новия си престолен град, толкова пищен, колкото бе неговият Владимир. Вече неведнъж бе казвал, че тук трябва да се изградят и складове, и хамбари, и водни мелници като се заприщи на три места реката, защото пристига твърде е много ратен народ и може би е по-разумно сами да си мелят зърното. А там, зад гората, плънтят селища, бродят татари и съсичат всеки, който попадне в алчните им ръце. Аз няма много да се мая. Ако княз Георгий не почне да воюва, ще отида с моите ростовски ополченци в горите. Ще ловя татарите по край големите пътища и ще се целя в техния зъл змей Хан Бати. Князът се надигна. Намери опипом в тъмнината платнените си партенки, увесени до горещата печка, обви краката си с тях, намота отгоре им вълнени навой и завърза кожените си църволи. Надяна полушупката си, здраво пристегна ремъка с правия си меч и бутна вратата. Всички останали в къщата продължаваха да спят дълбоко. Младата луна светеше от дясната страна на спокойното беззвездно небе вятърът шибаше лицето му с бодящ сняг. Князът тръгна по край лагера. До разсъмване не оставаше още много. Дървените нови къщи, землянките и барикадите ясно се очертаваха върху белия сняг. В бойния лагер е тихо. Всичко спи. Врагът е далече. Кой ще се завре при такъв мраз в такъв пущинак? Нито вик на стражите, нито тропот, нито скърцане на крачки. Князът приседна върху куп гради мъка сви сърцето му. О, руска земя, мислеше си той, лежиш си ти прекрасна, просторна, разпростряла се върху снежните поля и горските гасталаци. Само горските ями и мужишката сила са цялата ти защита. Ех, да се събаряха всички мужици от всички райони, че да ги поведе на бой старият Иля Муромец. Кой коварен враг би устоял тогава? Щяха да отблъснат всички врагове, както ги бяха отблъсквали и преди нахлу при нас чужд, злобен и немилостив народ. Проникна се в самия център, в сърцето на руската земя, разцепи я на малки парченца и я гризе, и я гложди, и я къса, без да й дава дъх да си поеме. Ех, да съберем силите си, че да отхвърлим от плещите си натискащия ни враг. Чува се издранчаване на стреме. Отпред пълзи сянка. Конникът е все по-близко. Князът застива на място и се вглежда. Кой има работа по това време, кому е нужно да броди посред нощ из лагера? Дали не е княз Георгий? Конят е висок, строен, половецки. Конникът не е руснак. Как е попаднал тук? А ако е татарин? Княз Василко стиска ръкохватката на мече си и се втурва напред. Конят отскача в страни, конникът се носи през поляната към горската просека и се скрива сред гъстите ели. Татарин. Съгледвач – Василко се втурва след него. Но къде ти да го догони, от другата страна се появява друг конник. Пред него тича пъстър пес Валкодав. Пак ли враг? Не, този няма да го изпусна. Конникът е все по-близо. Мускулестият и строен кон крачи със спокоен ход. Песът израмжа и се спря. Ездачът дръпна юздата. Кой идва? Вестоносец от Владимир при великия княз Георгий Всеволодович. Попаднал си точно където трябва. Отдавна ли тръгна от Владимир? Отдавна? Вече 15 на дни. Наложи се да заобикалям. Татарите напират от всякъде. Три пъти им бягах. Само добрият ми кон ме измъкваше. Какво се чува за Владимир? Когато тръгвах, Владимир още се държеше. А по пътя вече чух лоши слухове. Нима Владимир е паднал. Казват, че е опожарен. Говорят, че небето три дни е било червено княз Василко наведе глава. Но само за миг, след което веднага се взе в ръце. Току-що преди теб, от тук мина конник. Извиках му и той избяга. Наш не би избягал. Значи е бил татарин, съгледвач. Пази се, татарите са близко. Докато охнем и ще ни се нахвърлят. Да вървим по-бързо при княза. отчина, при крепостното право, родствено владение на помещик – което преминава в наследство от бащата на децата или на най-близки роднини. Бележка на преводача Иля Муромец, един от главните герои на руските билини. Богатир, роден в село Карачарово, до Муром, въплащава народния идеал за герой воин и народен застъпник. Бележка на преводача 12 глава Бурята бушува над сит. Пристигналият в лагера като вестоносец от Владимир Торопка срещна в него земляци, които му разказаха, че баща му, Савели Дикорос, е бил в бойния стан и е заминал предния ден с обоза за брашно, зърно и сено. И той не можа да остане в лагера, защото ростовският княз Василко му нареди да се отправи към стражевия пост, намиращ се на кръстопътя на пътя, водещ от сит към град Мишкин. Твоят кон е по-бърз от вятъра, каза му княз Василко. Ако се появи татарски патрул, препускай насам, за да можем да се опълчим на време. Сред натрупаните на купчени сухи вършини, вдола под стръмния бряг на реката тихо пращеше малък огън. Какво време само! Татарите снуват навсякъде и душат. Ако видят огън в гората, веднага налитат. Няма да успееш и молитвата да си прочетеш, преди да останеш без глава. За да не могат татарите да забележат огъня им, стражата се бе оградила с сухи вършини и денери. След ската на брега, като стена, се изправяше гъста вековна борова гора. Проточваше се далеч на север, както казваха ловците, до самото студено море. През тази борова гора можеше да се мине само по животински пътеки, и то като се знаеха ориентирите и някои заклинания. Тези пътеки от векове бяха прокарвани от зверове и горски чудовища, от горски духове и кикимори. Ако стъпиш вдясно или вляво от пътеката, там има само съборени са от буря дървета и толкова влажен мъх, че веднага ще потънеш душия. Край огънят лежаха четири майонаци от тези, които нито от дъжд, нито от сняг, нито от виелица, нито от вещерско заклинание се плашат. Загърнати в обработени овчи и други животински кожи, те си бяха послали елови клонки, от които си бяха направили наклонен навес, безгрижно слушаха песента на зимната фартуна и печаха върху въглените тънки резенчета конско. Върху близките клони бе опъната. Рижата кожа на коня, когато ратниците побързаха да заколят за обяд, преди той сам да опъне петалата от глад. Заедно с тях бе полегнал и торопка, а до него на се бе свил неговия дверен шаро. И четиримата стражи, смели юнаци, окраса Рязанска, се бяха изплъзнали при рязан от татарските ласа, и бяха започнали само четиримата да воюват като свободни ловци в горите, ловейки изостанали татари. Като чуха, че княз Георгий Всеволодович някъде по горното течение на Волга събира воинство, те дотичаха при него върху ловджийски ски. По негова заповед бяха изпратени на пост на този бряг до безлюдния път. Князът им даде добър кон, за да могат, в случай на тревога, бързо да съобщят в лагера. Той обаче не отдели фураж за коня, осигурявайте му храна, както можете. А наоколо им нямаше нито копа сено, нито блатен камъж. Поради това стражите решиха да се доверят на верните си крака и на леките и здрави ски, а коня го изядоха. Прекарваха си времето в разкази за подвизите на богатирите и за чудесата на стихиите и магиосниците. Именно на този пост бе изпратен и торопка. Той слушаше разказите и се мръщеше, гледайки рижата конска кожа, защото се опасяваше да не би и неговият дорест, кон да бъде сполетян от същата участ. Един път, разказваше единият от стражите, вървят през гората мужици и гледат тътри се дребно и гърбаво старче, а мъкне десет пъти по-голям от него вързоп дърва. Защо, стари човече, в гората дърва мъкнеш? Дърва наоколо колкото искаш. Знам, че така трябва, за да спася родната земя. Тръгнал съм да воювам с цепениците срещу татарите. Как така, чудако, ще воюваш с цепеници? И в този момент неочаквано налетели татари. Тогава гърбавото старче се разсърдило, захвърлило вързопа на земята и започнало да хвърля дървата по татарите. Хвърли една цепеница, във воин се превръща, хвърли друга. Цяло воинство настъпва. Страби свирят, барабани бият, мечове въртят. Нахвърлили се юнаците върху татарите и ги покосили всичките като с коса. Надежни хора ми казаха, че това гърбаво старче вече е пристигнало край сит, за да воюва с татарите. Също така е дошъл мужик, за разказва друг страж, с дълга брада и мостаци като на сом, които зад ушите си закача. Хвалял се, че може и буря, и дъжд, и хубаво време, и ледоход са заклинание. Да предизвиква всичките стихии и белите и черните го слушали. Ще призова, казва. Стихиите и те татарите ще замразят и със сняг ще ги засипят. Така и смъртта им ще дойде. Руските хора, християните, стихиите няма да закачат, защото подходящи заклинания знаят, казвал се този маг Бариба. Не се наложи на торопка да остане дълго на този пост, защото през просеката, водеща към река Сит, видя в далечината черен дим. Май боженки се запалили разтревожиха се мужиците. Да не са пристигнали татарищата. Един от ратниците остана на поста, а останалите забързаха към бойния стан. Студено море, бяло море. Бележка на автора. Кики Мора, таласън в женски образ. Бележка на преводача. 13-та глава. Страшната вест. Княз Георгий седеше, отпуснал глава върху дланите си и наведен над потъмнялата от старост дъбова маса в дома на попва храмей бе заровил пръсти в прошарените си вълнисти коси и глухо стенеше. Пред него лежеше пожълтяло парче пергамент, откъснато на бързо от свещена книга. За пореден път князът препрочиташе неравните редове, изписани с големите букви на познатия му почерк на княгиня Агафия. Ясен мой соколе, княже Георги, къде отлетя ти от своята лапичка, от своята лебедица, с огромно множество злите татари обградиха града от всички страни. Смъртта заплашва и мен, и децата ни, и всички хора. Остава ни само надеждата, че ти ще долетиш и ще разпръснеш всички врагове. Моля се на спас, пречистия да ми даде радостта още веднъж да видя милите ти очи. А което е Богу угодно, той ще се сбъдне. Пристигай, притискайки към гърдите си древен меден кръст, попва храмей се опитваше да ободри княза, но той не го слушаше. Припомняйки си последните мигове на прощаване в преддверието. Бледните, треперещи устни. Бързо търкалящите се по бузите сълзи и пълните горещи ръце, прегръщащи го стрепет. Чуха се викове. Къде е князът? Събуждайте го бързо. Княз Георги се опомни и се услуша. Кажете на княза, че татарите напират масово. Преобръщайки скамейката, князът скочи и изтича от къщата, като остави вратата и отворена кълба студена мъгла на хлуха в силно отоплената соба. Стреперещи ръце, попва храмей, облече широката си шуба, препаса се здраво старкалещата се на пода вравчица за дърва, взе медния кръст в ръце и каза на жена си, стояща объркана с вдигнати от ужас ръце, «Бог да те пази, майчице, Олимпия душка! Мястото ми сега е там, при воинството!» Изглежда настъпи последният бой и, ситнейки стреперещите си от старост крака, отец храме и потъна в синкавия здрач. Княз Георгий влетя в новата си барака. Аргун по-бързо ризницата и червените ми бутуши. По-бързо де Аргун оседлава и дорестия. Князът се мяташе насам натам, като откачаше от дървените гвозда и оръжието си. Старият му слуга му помагаше да надене върху полушупката си ризницата си и да завърже ремачетата й дотичваха дружинници и слушваха заповедите на княза и бързаха обратно. От двора долитаха викове. Един дружинник избута в къщата двама посинели от студа голи мужици, които се и натяха твърдейки. Сто прави срамотно е. Вървете, вървете, сами ще разкажете на княза. Като се стараеше да надвика шума и възгласите на бягащите насам натам в суматохата ратници, дружинникът се обърна към мрачния и загрижен княз Георгий. Виж ги велики княжи. Ето едни смели сицкари. Татарите ги са блекли, а те им се изплъзнали като смоци. Чест и слава за тях, каза княз Георги. Аргун дай на двамата шуби и чепици. Дружинникът продължаваше. Сицкарите са проследили татарите. Видели как отчаяно се е бил войводата Дорош, докато е паднал. Татарите са близко, всеки момент ще са тук. Княз Георги изтича на двора. Дружинниците затягаха здраво под пръга на неговия висок дорест кон. Князът се метна на седлото и с лявата си ръка, облечена в ръкавица, с пръсти, опа на юздата. После я е прехвърли в другата си ръка и надяна на лявото си рамо ремъка на малък кръгъл щит. Нахлупи по-ниско над веждите си позлатения си шлем. Ей, соколчета, готови ли сте? Дружинниците се стичаха на бегом от всички страни, водейки конете си за юздите и всички краища на бойния стан звънко звучаха рогове, виеха тръби и гърмяха малки барабани. 14 глава Битката Не спъвайте добрите коне, не ги пускайте в степта, без да поставите охрана. Не лягайте да спите. И старинна казашка песен. Хаджирах им пише. О, вечно небе! Все още ме принуждаваш да бъда очевидец на потрясаващ ужас, да преживявам безсилно негодуване и безполезно състрадание видях ужасяваща битка при свиреп студ и върху леда на замръзнали бездънни блата. Видях как десетки хиляди, изпълнени с зверска ярост, татари нападнаха няколко хиляди уросутски селяни, от които нито един и не помисли да се предаде в плен, а всичките се чаха с мечове и ножове и удряха стопори със същата отчаяна смелост, с която се отбраняват и хапят до последен дъх вълци, обкръжени от ловци. Видях всичко това и не умрях, а все още съм жив, Хаджи Рахим бе при 12 000ния отряд на темника Бурундай. Бе получил от него добър кон и носеше с себе си кожен съндък с чисти превръзки, с сяра на прах, с обгорено кече, с целебни настойки и с други средства за превързване и лекуване на ранени. Дребният, но як монголски кон препускаше или спираше заедно с целия отряд и не се съобразяваше с юздата, държана от хаджи. Рахим който трябваше с всички сили да се държи за седлото и за гривата му, за да не падне. Бурундай заповяда отрядът да е готов да настъпи при първия призив на бойните рогове. Конниците не се отдалечаваха от конете си и, привързвайки уздите към поясите си, цяла нощ лежаха в снега до предните копита на своите коне, свили се като кожи. Преди разсъмване, когато прозвучаха роговете, конете бяха покрити с креш и изглеждаха сребърни. Предстояше опасен набег срещу бойния стан на уросутите, които бяха готови за схватката и за отбрана. Всеки монгол знаеше, че го чака успех или смърт в далечната чужда земя. Отрядът тръгна с ускорен ход, като, където това бе възможно, преминаваше в галоп. Тогава ужасяващо ясно се чуваше как стене земята, как трещи ледът, как наоколо се надига бучене от препускането на многохилядната конница. Хаджирахим се остави на волята на якия си кон. Гората започна да уредява. Отпред се проточваше за замръзнала река. От редица на редица се предаваше за на темника Бурундай. И извади оръжието. Засуквайки до лакти десните си ръкави, монголите изваждаха със свистящ звънтеж кривите си мечове от ножниците им и ги опираха на десните си рамене. Конете ускоряваха хода си. Последните дървета свършиха. Монголите изкочиха на една широка снежна поляна с див вик, преминаващ в пищящ вой. Ху-ху, монголи! Орак, урак! урак Поляната се простираше далеч напред по край руслото на реката. Отдясно се проточваше ниска, но гъста, блатиста гора. Самотно се извисяваше хълм с десетина затрупани от снега борове. Отляво, от другата страна на реката, до самия и бряг се бе разпръснало у Русудско селище със стара църква. Пак там, на брега, се издигаха нови бели къщи. И двата бряга бяха оградени с барикади от повалени гради. Ели, пънове с дълги корени и то така, че да не могат да минат през тях коне. Изглежда, уросутите не бяха очаквали нападението на татарите. Изкачаха от бараките, обличаха се в движение и бързаха към нова. Бяла къща, над която се развяваше черно знаме. Едва след появата на монголите на поляната засвириха уросутските рогове, Завиха тръби и загърмяха барабани. Скоро на висок дорест, кон до църквата се появи красив, силен и с голяма черна брада конник със сребърна ризница и бляскащ с златото си шлем. Това бе коназът Гюрга, владетелят на урусутите. След него неотстъпно яздаха трима конници. Като средният държеше черно знаме, си избродиран с злато върху него образ на спас пречисти. Монголите помнеха твърдата заповед на Джихангира да не се спира нито за миг, пред каквото и да е препятствие. Един отряд се стрелна наляво, спусна се върху леда на реката, изкачи се по отсрещния бряг и продължи по-нататък към къщите. Друг отряд се понесе вдясно по край барикадите, заобиколи ги и също се спусна върху реката, при което се щепка с войни върху леда. Намиращият се в центъра на монголската войска, трети отряд, отчаяно и безразсъдно се насочи като стремителен поток направо срещу валовете и барикадите. Хиляди монголски коне ги удариха с гърди, чупейки изпречилите се пред тях укрепления. Конете падаха и заедно с ездачите си се търкаляха по земята. Налитащите след тях конници преминаваха по падналите тела, тъпчеха ги и скатерваха се върху укрепленията, скачаха за тях и, без да забавят натиска си, се устремяваха по-нататък, претъркувайки се по стръмния бряг в реката. Ледът не издържа тежеста и войните започнаха да падат във водата. Срещу монголите притичаха урусути от другия бряг. Основната схватка се разгоря върху леда, сред дубките, в които падаха и монголи, и урусути. Дори потъвайки във водата, те продължаваха да се бият помежду си. Урусутският конас Георга с дружината си от неколко стотин човека бързо се спусна върху реката и се изкачи на десния и бряг. Урусутите храбро се хвърлиха срещу монголите, изкачащи от гората. Дружинниците изкусно владееха дългите тежки мечове. По тънката татарска стомана неведнъж се разлиташе на парчета от удар на урусутски меч. Урусутите се биеха всеки за себе си, а татарите се притискаха в редици от по 10 войни, които не се отдалечаваха един от друг. Озовал се в потока препускащи коне, хаджирахим не успяваше да удържи своя бърсик който продължаваше да се носи направо срещу една барикада. Ужасен от очакващата го гибел, Хаджи Рахим се изтърколи от седлото и падна в снега. Няколко конници го подминаха, без да го докоснат, и той успя да се изправи и да избяга настрани. Пред него се извисяваше малък хълм и Хаджи Рахим се изкатери върху него, откъдето започна да наблюдава разгарящата се битка. Съобрази, че ако кона с Гюрга и дружинниците му яздеха плътно, рамо до рамо, провирайки се през татарските редици, биха могли да си пробият път до гората и да се спасят по неизвестни пътеки. А така гибалта им можеше да бъде предречена предварително. Урусутските дружиници се хвърляха ту надясно, ту наляво, като се отдалечаваха един от друг и постепенно се разпръснаха из татарската маса. Черното знаме на кона за Гюрга дълго се вееше над мястото на битката – като стремително се придвижваше, заедно с хвърлящите се в схватки у русуцки войни, след което започна да се клати и най-накрая падна. Наблизо до него бе убит, пронизан с стрели и копия, урусутският кона с Горга. Ръководещият битката темник Бурундай се намираше на същия висок хълм, обрасал с борове, на който се бе изкачил и хаджирахим. Висок, слаб, с жълто неподвижно лице върху светло в спокоен кон с черни грива и опашка, бурундай, сякаш равнодушно. Наблюдаваше как се се чаха, мятаха от една страна на друга хиляди разярени конници и пеши войни. Забелязвайки, че черното знаме се олюлява и пада, Бурундай изведнъж живна и завидиво, напред, след мен, и препусна с охраняващата стотня надолу по хълма като безпощадно отблъскваха всеки срещнат, нукерите му се провираха към мястото, където бе конас Гюрга, надявайки се да го пленят, докато е жив. Там имаше толкова ранени и трупове, че не бе лесно князът да бъде намерен отведнъж. Най-сетне го откриха и го познаха по сребърната ризница и червените бутуши. Черното знаме лежеше наблизо, затрупано от трупове и високо стенещи ранени. Татарите отнасяха своите ранени от бойното поле, а уросудските ги доубиваха. Конас Гюрга бе вече мъртъв. Удар с татарски меч бе свалил шлема му и дълбоко разсякал челото му, а две стрели се бяха впили в гърлото му. Борундай спря коня си, скочи върху обление с кръв сняг и с малък остър нож, собственоръчно и без да бърза, отряза главата на Коназа Гюрга. Прекара тънък нещавен ремък през ушите и здраво привърза главата с прошарена вълниста коса и дълга черна брада към опашката на коня си. Изтри изцапаните си с кръв пръсти и, мятайки се на седлото, каза: Батухан вече не може да ме укорява, че аз и моите нукери не се стараем да възвеличим монголското име, защото главата на Уросутския кона се е вързана за опашката на моя кон, но не е за опашката на коня на Батохан», отбеляза един от старите нукери. Пази се, защото джихангират няма да ти прости това. Торопка препусна към бойния стан, където съвсем доскоро хората мирно строяха, ходеха и работеха. Там завари отчаяна битка. Татарите, а те бяха твърде много, препускаха по поляните от двете страни на реката, крещяха, виеха с страховита зверска настървеност и сечаха с кривите си остриета. Роснаците се защитаваха с вилообразни копия и топори и също нападаха торопка забеляза княз Василко. Той яздаше най-отляво в първата редица на ростовските ратници, които с равномерен ход напредваха бързо, като непреодолима вълна, стискайки топори и мечове в ръце. Срещу тях препуснаха татари, опитвайки се да ги съборят с натиска на конете си. Но плътно притискайки се един до друг, ростовците си просичаха път през татарската маса и се придвижваха напред към гората. Силите вече бяха изравнени. Руските ратници издържаха първия натиск на татарите и сами започнаха да ги изтласкват. Татарите се разпръсваха на всички страни, отдръпваха се, бързо обръщаха конете си и отново налитаха срещу руснаците. Сред ростовските ратници смело се биеше княз Василко. Торопка забърза към него. Руснаците започнаха да надделяват. Но от просеката в гората се появиха още отряди татарски конници. Те изкочиха като непресекващ поток от гората Звой, крясъци и тънко, ужасяващо пищене. Бяха пристигнали туманите на Субетей, Багатур и на самия Батухан. Налетелите внезапно татари заметнаха с черните си ласа и хванаха княз Василко. Той се опитваше да пререже въжето, но друго ласо се обви около шията му и го повали на земята. С тържествуващи крясъци татарите го повлякоха по снега. Торопка се хвърли да му помага, но силен удар от налетял върху му Конго събори на земята. Надигна се и пробяга още няколко крачки, прескачайки труповете. Нов удар, този път по главата, окончателно свали торопка на земята. Той падна между два трупа на татарин и на руснак. Няколко мига чуваше виковете, но шумът от битката бързо заглъхваше и торопка изгуби съзнание. Барсик, барсче, малка пантера. Бележка на преводача. Чингис Ехан яздил светло кафяв с черни грива и опашка кон, поради което, подражавайки му, неговите стари полководци си избирали също такива коне. Бележка на автора в летописите се разказва, че ростовският княз Василко е бил отведен от татарите в техния лагер, където те го гощавали, хваляли мъжеството му и го оговаряли да постъпи във войската на Бати. Василко отказал каквото и да е ядене с враговете на родината си, и заявил, че няма да служи при Бати. Тогава Бати заповядал заради дръските и на слова княз Василко да бъде подложен на мъчителна смърт. Мъжествено и без тонове, Василко понесъл всички страдания и смело посрещнал смъртта си. Бележка на автора. 15-та глава. Съдбовен ден. 1238 година. Юрий е бил разбит при река Сит, паднал на бойното поле заедно с най-знатните си хора. Съдбата на Русия е била решена за 2-1-2 столетия напред. К. Маркс. Хронологични извадки. Хаджирахим пише: Батухан пристигна на мястото на битката, начало на тумена си. На празно субета и Багатур го оговаряше. Спомни си своя мъдър дядо. Той никога не е препускал като пиян Нукер, начало на войска в търсене на слава на Храбрец. Винаги е яздил след своите железни и непобедими тумени като изкусно ги е ръководил и е изпращал помощ там, където е трябвало да бъде нанесен решителният удар. Спомни си от на твоя млад и неразумен Чичо, безгрижния хан Кюлкан. Той пожела да се отличи с храброст и без полза за делото получи стрела в гърлото си. Батухан премълчаваше или му отговаряше недоволно. Не искам темникът Бурундай да измъкне от пазвата ми нова велика победа, войните на Батухан пристигнаха край бреговете на Сид в момент, когато победата на татарите не бе сигурна. Урусутите се биеха отчаяно, а татарите се мятаха насам, натам в безпорядък. Темникът Бурундай не можа да събере своите разпръснали се конници, за да сломи с един удар съпротивата на опоритите му противници. Двата новопристигнали тумени решиха изхода от великата битка. Урусутите започнаха да отстъпват, да се парзалят по стръмните брегове на реката, да бягат в гората. Нямаха сили да се противопоставят на свежите татарски отряди. Нямаха вожд, който би могъл да ги събере наедно и да изпраща бойци към опасните места. Черното знаме бе паднало, коназът Гюрга бе убит и бе пленен смелият и опитен коназ Василко. Урусутското воинство вече бе само една безредна тълпа, в която всеки се биеше както можеше. Храбростта на войните и самоотвържената им жертвоготовност вече бяха безполезни. Батухан се изкачи на хълма и оттам наблюдаваше как звикове и вой препускаха татарските войни, как стихваха, когато се нахвърляха върху урусутите, и как при пълна тишина протичаше бясната сеч. Само виковете и стоновете на тежко ранените изпълваха със страшни звуци снежните равнини. Като слезе от коня си, Темникът Бурундай бавно се изкачи на хълма. Приближил се до Батухан, мрачният и винаги на Бурундай се отпусна на едно коляно и целуна копитото на коня му. Обръщайки се Бурундай, взе от ръцете на следващия го нукер малък стоманен щит с златна окраса, върху който лежеше главата на кона за Гюрга и го вдигна над главата си. Батухан се взираше в далечината и сякаш не забелязваше Бурундай. Защо гори домът на уросудския бог? недоволно възкликна той. Заповядал съм да се щадят и предпазват урусуцките шамани, за да се молят за великия хаган на монголите. Бурундай продължаваше да стои мълчаливо на едно коляно и да държи щита над главата си. Батухан премести погледа си върху главата на кона конас Гюрга. Облятото с тъмна кръв лице с черна брада и вълниста коса изглеждаше като спящо, далече от скръпта и страданията. Батухан рязко се наведе и опипа ушите на отрязаната глава. Ушите са пробити. Носиш ми подарък, който вече е висял на опашката на коня ти, искаш да ми се присмееш ли. Върви си и Батухан удари по щита. Главата падна, затъркаля се по склона на хълма и заседна в снега. С жълто злобно лице и прегънат надве, Бурундай се отдръпна настрани с ситни почтителни крачки. Свитата на Батухан с любопитство следеше какво ще направи по-нататък джихангират и как ще прояви гнева си, но той продължи да наблюдава боя с непроницаемо лице. Навсякъде урусутите отстъпваха, бързо се спускаха по стръмния бряг на леда, изкатерваха се по другия бряг и се отдалечаваха към дълбините на гората. Татарите догонваха урусутите, счепваха се с тях, сечаха ги и препускаха нататък. Върху снежните поляни оставаха само телата на убитите. Джихангирът пожела да види тялото на убития конас с Гюрга и започна да се спуска от хълма. Сивият му кон предпазливо крачеше по снега, вдигайки високо крака, докато прекрачваше лежащите тела. Борондай вървеше пред него и показваше пътя. Край тялото на Русудския конас се биеха два мина война. Единият бе свалил от крака на убития червения бутуш и, държейки го под мишница, се опитваше да смъкне и другия. Другият воин го отблъскваше и го млатеше по лицето. Двамата отчаяно се пердашеха и така се бяха озлобили, че не забелязаха приближаването на главния началник на войската. «Арестувайте ги!» – заповяда Батухан. «А ботушите отнесете в моя обоз!» Нукерите скочиха от конете си и се нахвърлиха върху биещите си. Батухан каза, «В монголската войска не може да има свади, сбивания, кражби или убийства между войните на великия завоевател на света. Ако монголските войни започнат да се бият помежду си, то как ще могат да побеждават? Трябва твърдо да се помнят законите на мъдрата яса на Чингисхан. За всички виновни наказанието е едно – смърт. Хванете ги и ги накажете още тук. Смейки се, нукерите поставиха единия от биещите се върху темето му. Краката му, обути в стари, кърпани жълти бутуши с високи остри токове, се размахаха във въздуха. Пахтейки и дърпайки се, хванатият крещеше, че той не е виновен, а виновният е бури, кипчакът, синът на свиня и чакал. Два маяки монгола притиснаха петите на наказвания към тила му. Разнесе се глух пукот. Пронизителният му писък е рязко прекъсна. Същото се повтори и с другия побойник, който крещеше, че е бури бей – Син на Петлювия страш Назар Киризек. Още един кратък, пронизителен писък, изтрещяване и екзекутираните бяха оставени да лежат на снега с широко разтворени, очудени очи. Битката приключваше. Монголите избиваха последните урусути, които продължаваха да се съпротивяват, макар че бяха обкръжени от всички страни. Батухан премина по край урусутските укрепления, покрити с трупове на войни и коне премина на отсрещната страна на реката и се спря до пожарището на мястото на изгорялата църква. Там той пожела да си почине. Нукерите откриха в дома на уросудския шаман замразен овен и, пронизвайки го с дървен кол, го изпекоха целия над въглените. Субета и багатур седеше до Батухан върху плъстения чул, сочеше небето и мърмореше. Все пак уросудските шамани са много силни и ни вредят. Време е да се махаме от тези горски пущинаци. Преди това ще превзема Новгород, отвърна му Батухан. Около пладне вятърът се промени, задуха в друга посока, разгони сивите облаци и върху пролетното тюркоазено небе се показа ярко слънце. Неговите топли и златисти лъчи се плъзнаха по снежните поляни и навсякъде застроиха водни ручичета, а снегът се топеше и ставаше рохкъв. Конете започнаха да потъват до колене. Няколко черни полски гарвани накацаха по затрупаните с сняг трупове. Татарите сваляха малахайте си, чешеха бръснатите си тилове и душиха въздуха. Повя топлият вятър от монголските степи. Виж долетя черната птица и донесе пролета на опашката си. Зазвъняха чести удари по медните гонгове, съобщавайки за отстъплението и призовавайки към сбор. Като рогаяха, че ги лишават от плячка, свикналите с желязната дисциплина татари изоставяха ограбването на труповете, обръщаха конете си и препускаха в галоп към димящото пожарище на мястото на бившето селище, където до оцеляла бяла къща бе издигнат върху пред блестящият смета и златото си бунчук на джихангира с рижата конска опашка. Стотниците препускаха във всички посоки и събираха войните си в отделни отряди. Чуваха се възгласи. Тръгваме към богатия Новгород, по-бързо да се махаме от тук, от тези омагиосани блата. По-бързо, иначе всички ще изгинем тук. С прегракнали викове татарите бързо се строиха по десетки и стотни. Някои влачеха след себе си хванати с ласа коне. Скоро след това бунчукът на Джихангира се залюля и заплува пред охранителната стотня. Мрачени и с непроницаемо лице, Батухан яздеше си в кон на тъмни петна, и с присвити очи се взираше в просеката през вековната Борова гора. След него следваше старият и непобедим Субетей Багатур и приближените му ханове. По-нататък се точеше дългата и безкрайна верига от татарски войни. 16-та глава. След битката. Руска песен. Не сама по себе си си изпята и създадена. От пустоща са те поръсили снегът и дъждецът. От пожарещата са те покрили димът и саждите. От влажните му гилите е затрупала виелицата. Левмеи запяват. Горещ и грапав език лижеше лицето му. Тихо скимтене и настойчив, кратък лай. Кой е това? Торопка бавно идваше на себе си. Първата му мисъл го изплаши. Куче човекоядец. Ближе кръвта ми, а после ще загризе лицето ми. Смъка торопка измъкна притисната си ръка и сграбчи кучето за врата. Там имаше парче от връв. Та това е Шаро. Бе прегризал връвта и бе дотичал да търси стопанина си. Точно така, Шаро е. Торопка го опипва и позна в тъмнината издължената му цуна, штръкналите уши, широката гръд с отдавнашни следи от вълчи зъби. Торопка се мъчеше да се надигне, но тежък труп затискаше краката му, върху тях бе паднал убит кон. Лявата му ръка също е притисната от нещо. Може би долетяла Ориста. Той лежи сред покойници и е дошъл и неговия трет. А е толкова жаден. Торопка гребва шепа мокър сняг. Снегът има вкус на кръв. Къде е? Спомня си последните мигове, препускащите татари с разярените лица, ударът по главата падането. Това е бойното поле. Защо е толкова тихо? Отгоре е тъмното небе със сребърния тънък полумесец. Мъждивата слаба светлина едва озарява снежната равнина, притихналата наблизо гора и високите стари ели. Стон. Отчетлив човешки стон. Още по-жална въздишка от другата му страна, още по-тъжни и скръбни звуци от всички страни. Сякаш руската земя плачеше над своите синове, паднали на това кърваво поле. Къде са татарите? Те никога не оставят ранените, те ги доубиват. на торопка му се иска да извика, да повика помощ, но го е страх, че ще го чуят татарите. Шаро притихна, ослуша се и заръмжа. В нощната тишина се чува шум, стъпки, неразбираемо мърморене. Някой идва и си говори сам на себе си. Торопка смъка надига глава. Висок човек с дълга, почти до петите дреха и островръха шапка. Наремък през рамото му виси чанта. В едната му ръка има тояга, а в другата свети фенер. Немощното огънче се разлюлява и по снега се движи светло петно. Нощен мародер Доубива да убитите. Отново протяжен стон наблизо. Ох, смърчице! Да имаше водица. Умирам. Непознатият висок човек се приближава, навежда се над лежащия и торопка се осмелява. Тук. Към мен. Странният човек се приближава. На штреке е вдигнал тоягата. Шаро ръмжи. Козината на гърба му настръхва. Шаро назад, човекът прави още една крачка. Говори, като изопачава думите. Знахар, жив да се. Не е ли татарски този знахар? Може пък да го пожали. А ако изведнъж забележи, че пред него не е татарин и удари стоягата. Но все едно ще се мре и торобка го моли. Помогни ми. Дългобрадият човек се навежда. Осветява го с фенера си с восъчна свещ поставя фенера върху хълбука на мъртвия кон и оставя на снега чантата и тоягата си. С всички сили се опитва да повдигне двата трупа, затиснали торопка. Пъшка и шепне неразбираеми думи. Торопка се усеща по-освободен и вече може да движи и другата си ръка. Трябва само да се измъкнат краката му изпод конския труп. С максимални усилия му се отдава и това. Торопка се понадига, сяда. Знахарят опипва главата и рамото му. Косата на главата му е слепнала от кръв. Тилът му го смъди дясната. Му ръка се мърда трудно. Знахарят кляка, внимателно разтваря полушубката на торопка и оголва рамото му, обляно с черна, спекла се кръв. Изважда цветна кърпа, мокрия от една бутилка, превързва раната и отново загръща полушубката му. Жив да се, посочва с ръка гърдите си и казва: Знахар Хаджирахим стихи и спокойни крачки, знахарят се отдалечава и се отправя на там, откъдето се чуват нови стонове. Торопка седи върху хълбука на умрелия, кон и мисли. Какво да прави сега? Къде са се дянали татарите? В каква посока са тръгнали? Трябва да отида в гората, където е вързан гладният му кон. Трябва да го вземе и по горските пътеки да се промъкне към вкъщи, назад, в Пърунов бор. Двама приятели са му останали конят и шаро. Къде ли е баща му? Дали не е загинал в тази страховита битка? Трябва да го потърси. Торопка се опитва да втълпи последното на шаро, който проскимтява и пристъпва нетърпеливо с предните си лапи, опитвайки се да разбере какво иска от него стопанинът му. Шаро, и по полето и се вгледай в лицата на падналите, дали не е между тях и нашият стопанин. Къде е стопанинът? Къде е стопанинът? Потърси го. Торопка гали Шаро по моцуната и го побутва по посока на полето. Търси къде е стопанинът. Шаро се втурва с всички сили, носи се напред, прескача труповете, търси души, обикаля и изведнъж спира, лае и вие. Торопка става и предпазливо крачи през лежащите тела. Притисканите от тежкия труп крака го слушат все още лошо. Но въпреки това, Торопка си налага да върви напред. Ускорява крачка сигурно Шаро е намерил баща му. Верният пес стои до няколко тела, паднали в безпорядък така, както са ги настигнали татарските стрели или копия. Боязливо треперейки, торопка се приближава и се навежда над неподвижните, вече напръскани с сняг тела. Не, това не е баща му, младо, красиво, но бледо като восък лице. Това е момче. Очите му, сиви с дълги ресници, се взират спокойно в небето, върху ресниците му изкрят бели снежинки. Върху бузите му се виждат ситни лунички. Красивата му уста е полуотворена, сякаш шепне ласкави думи. Колко познато лице! Вешнянка! Как си попаднала тук? Облечена като момче! И те е поразил страшният удар на татарина. Торопка приседна до неподвижното тяло. Ето, че лежат още девойки в мъжки дрехи. И те са се били срещу татарите за родината. Внимателно се наведе Торопка и докосна с усни мъртвото лице на Вешнянка. Спомни си ласкавата й усмивка и тъжните й слова при раздялата им. Вешнянка Шепнеше Торопка. Кажи поне една думичка, последната на прощаване. Ти обеща да ме чакаш. И ето дочака срещата ни на това мъртво поле на скръпта. Докосна, още веднъж ледените й устни. попипа ръцете й студени и твърди. Затихна и се замисли изведнъж тъжни звуци се понесоха в тихия замръзнал въздух. Позната песен, която неведнъж бе слушал у дома, в Перунов бор, на гробището, където се бяха сбутали родните гробове. Пееше женски глас, тънък и висок, а към него се присъедини втори глас, нисък и дълбок. След това двата гласа, сякаш прегръщайки се, се сляха в едно. Звуците плавно се носеха над стихналата снежна равнина, върху която сякаш слушайки, лежаха с отворени очи мъртвите руски ратници. Тънкият глас извиваше жално. Изтърколи се ясното слънчице зад планините, високите зад горичките, дремещите зад облачетата, плуващите зад чистите звезди, източните. Напускаме то, мен бедната, със стадото ми и с детенцето ми, оставяме то, мен нещастната, скръп скърбящата за винаги и вовеки веков. Вторият, ниският глас продължи. Приближи се бързата смъртчица. Крадешком дойде, злодейката души губката, в предверието ли мина като млада жена, по новото сено ли мина като румена девойка, или като странстващ сляп просик мина, тихо подходи и приближи, и като черен гарван през прозорчето влетя. Тайно седна на повдигнатото възглаве и тайно взе душата от белите гърди. Залитайки от слабост, торопка се приближи до пеещите жени, които седяха в полукръг в чиято среда един до друг върху снега лежаха трупове на ратници. Повечето от жените бяха облечени като мъже. В снега край тях се търкаляха топори и вилообразни копия. Жените замълчаха. Плахо и любопитно гледаха към приближаващия се торопка. Живи да сте! Може ли при вас да положа още една девойка? Ела, ела при нас! Ти откъде си? Открерязан. Ще пожалим и за нея заедно с нашите семейственца, ще я погребем, както можем, без домовини. Две от жените станаха и тръгнаха след торопка. Пренесоха вешнянка и я положиха до своите покойници. Торопка седеше на снега и слушаше, а жените продължиха да пеят то заедно, то поотделно, отделно редувайки се. Ти расти, мако моя, като трева непозната, цъфти с всякакви различни цветя, като минават хора край теб да ти се радват – като минават стари старици, да се поразплакват, сто годишните старци да се подмладят. Хаджирах им се приближи с безшумни крачки към седящите. Направи го толкова тихо, че жените трепнаха и замълчаха. Той направи приветствен знак, като притисна ръка до гърдите си, до устата си и до челото си. Кръсти се по тяхно му, каза нечи глас. Кой е той? Татарски знахар е, отвърна торопка. Свят е нещо като аскет, лекува всички наред, свои, наши и нищо не иска за това. Опирайки се на тоягата си, Хаджи Рахим стоя дълго време и с неподвижен поглед гледаше лежащите покойници. Това му състояние се проточи толкова, че, като се спогледаха, жените започнаха отново тъжната си песен. Под вилопашка, Шаро предпазливо се приближи зад чуждестранния знахар и подуши полите на дрехата му. След това равнодушно се отдръпна на страни и свил се на кълбо, легна в краката на торопка. Хаджирахим се обърна и вдигна ръка. Черните му очи блестяха, отразявайки пламъците на огъня. Пещите замлъкнаха. Той говореше разгорещено, като вмъкваше руски думи в речта си. Жените го слушаха внимателно, с зяпнали уста. Виж какви ги говори. И не можеш му разбра. Поучено му е. Зашепнаха жените. А татарският знахар отново повтори с ръка приветствения жест «Избавни крачки се отдалечи в тъмнината». Орис – древен израз, означаващ смърт. Бележка на автора – семейственце. Съпруг. Бележка на автора – домовина. Ковчег. Бележка на автора – аскет. Отшелник. Отрекал се от земни удоволствия. Пустинник. Постник. Бележка на преводача. 17 глава. Спиране при Игнач Кръст, Хаджирахим пише: Видях смъртта около себе си. Копието, мечът и стрелите за сега ме пощадиха. Но аз знам, че острието на нещастието продължава да виси над мен и ще ме порази в мига, когато най-малко го очаквам. На мъждивата светлина на бледия полумесец Хаджирахим тръгна по горския път, по който бяха минали хилядите татари. Конете бяха изпотъпкали снега и краката му се хлъзгаха и пропадаха. На един кръстопът Хаджирахим чу името си. Някой го викаше. Показаха се четирима конници. Единият от тях държеше за юздата неговия петнист Барсик. Бяха арабша и татарски войни. Арабша слезе от коня си, целуна ръката на Хаджирахим и я прекара пред очите си. Аз съм твой Мюрит и не посмях да те оставя в беда. Конят ти препускаше без ездач между монголските отряди. Джихангират го забеляза и го позна заповяда ми да се върна и да намеря тялото ти. Урусутите, разбира се, щяха да те съсекат, ако им беше попаднал. Урусутите са също такива хора, каквито сме всички ние, казаха Джирахим. Аз помагах на ранените урусути и слушах погребалните им песни. Те не ми сториха нищо лошо. Ръката на съдбата и добър приятел отново ме измъкнаха от кладенеца на нещастието араб ще придържа стремето му и помогна на Хаджи Рахим да яхне петнистия барсик. Цяла нощ и цяла сутрин монголското воинство се придвижваше по посока на богатата северна урусутска столица Новгород. Но към пладне придвижването напред стана невъзможно. Конете постоянно затъваха до коремите си в рохкавия сняг. Пролетното топене превръщаше до скоро стабилните пътища в пълноводни бурни потоци. Конете падаха, а вдигайки ги, ездачите им капваха от умора. Водачите от пленените урусути казваха, че по-нататък пътят ще бъде още по лош и че за 50 дни всякаква езда по пътищата ще бъде прекратена, докато препълнилата реките вода не се оттече към морето. Батухан изпадна в ярост. Лично съсече урусута, който гръмко се смееше с широко отворена уста при вида на попадналите в блато войни. Батухан каза, за смелия и упорития няма прегради. Водачите нарочно ни доведоха в тези блата, за да загинем, но ние ще бъдем по-силни и похитри от тях. Ще се доберем до славещия се с търговията си богат Новгород. Войните му започнаха гръмко да роптаят. На един кръстопът, до който бе в копан висок, колкото три човешки боя, дървен кръст, войската се спря. Татарите слязоха от конете си, за да им позволят да отдъхнат. Субетей Багатур даде съвет да се обърнат към покровителстващите ги богове и да повикат шаманката Киринкей за дан. Тя се приближи, яхнала дребен черен кон, обрасъл за времето на студовете с гъста вълниста козина. Като видя Батухан, шаманката започна да дрънка с дерето си, да подскача на седлото и да изкрещява думите на молитви и заклинания. Кажи ми, служителко на задоблачните богове, попита я Батухан, да продължавам ли напред и ще имам ли успех в Новгород или ще загина там. Попитай жителите на небето. Смеча кожа на плещите си и скалпак с пришити птичи глави, Керинкей задан скочи от коня си, затича в кръг, танцувайки и удрейки дайрето, и изведнъж с няколко скока се озова до самотен висок бор, издигащ се на една поляна. Ще поговоря с облаците и ще погледам в далечината. Крещеше тя. Боговете знаят всичко и всичко ще ми кажат. Шаманката ловко се покатери на върха на бора и започна да се люлее. Борат започна да се накланя постепенно на една страна. Монголите закрещяха: Пази се! Слизай по-бързо! Борат се накланяше все по-бързо и най-накрая рухна на земята. Шаманката падна в снега, проби скрития под него лед и се потопи в мътната вода. Започна да се мята засмуквана от черното му чурливо тресавище. «Ласа!» Подхвърлете и ласа, крещеше Субетей обетей Той откачи от лъка на седлото си ласото и ловко го метна с лявата си ръка. Краят му не стигна до шаманката. Субетей започна отново да навива ласото и подкара коня си по-близо до загиващата Керинке и Задан. Светло кафявият му жребец предпазливо закрачи, потъвайки до коленете в сняг. Субетей отново метна ласото и краят му плесна шаманката по главата. Тя се хвана с ръка за примката, но продължи да потъва в черната кал. Конят на Субетей направи още една крачка напред и изведнъж също пропадна. Субетей се опита да скочи от коня, полегна назад, но ледът трещеше, животното потъваше бързо. Риташе с крака и затъваше още повече. Монголите завиха. Непобедимият потъва. По-бързо на помощ. Няколко монголи предпазливо се приближиха от различни страни до мястото, където потъваше старият пълководец. Черните им ласа се мярнаха във въздуха и се нахлузиха върху вдигната ръка и врата на Субетей. Монголите се напрягаха всички сили, тегляйки началника си. Ласата им се опънаха като струни. Субетей крещеше. «Спасете коня! Спасете моя светло кафяв кон!» Монголите измъкнаха Субетей на пътя. Конят му бе потънал душията и главата му, прахтейки се издигаше още няколко мига над блатото. Светло кафявият жребец зацвили с отчаян човешки глас. Главата изчезна. Никакви следи не останаха от двете жертви на ненаситното блато. Само кръглото дере плуваше по повърхността на страшния черен прозорец, в който навеки се скриха шаманката и верният кон на Субетей. Монголите смъка удържаха изпод сапания скал Субетей, който напираше към коня си и крещеше. Светло Кафяви, ти винаги си ме измъквал от бъдите. Винаги си бил мой мъдър съветник. Как ще я карам без теб, Светло Кафяви? Проклета Урусутска земя. Като слязоха от конете си, старите монголи обкръжиха с тесен кръг своя началник и, нахвърляйки се върху него, го притиснаха към земята. Стой мирно и не гледай повече натам. Това място е прокълнато. Уросутските черни мангуси искаха кървава жертва. Те погълнаха смелата Керинкей задан и погубиха твоя мъдър и неуморим кон. Тук трябва да спрем и да се обърнем назад. Виждаш ли този голям дървен кръст? Такива урусутите поставят върху гробовете на своите шамани. Тук вече са загинали доста пътници от ръката на разбойника Игнач, който е хвърлял убитите от него в блатото. Кажи на Джихангира, че не ни трябва богатия Новгород. Да тръгваме назад. Други коне ще ти служат предано. Избери си, който искаш. Субета и Багатур разтърси плещи, отхвърли монголите и стана. Без да се обръща към блатото, той яхна най-близкия кон и се приближи до Батухан. Джихангирът се бе спешил, държеше за юздата своя сив, на тъмни петна кон, който бе потъмнял от пот и полепна лакал и го хранеше с коричка черен хляб. С обете е слезе от коня и клекна в краката на Батухан. Хилядниците се струпаха в кръг около тях. Всички мълчаха и напрегнато се вслушваха какво ще решат началниците им. Батухан каза, до този момент нямаше нещо, което можеше да ме спре. Войската ми е преминала през пустини, преплувала е пълноводната Итил и други големи реки. Сега орусудските зли мангуси искат да погубят всичките ми войни, когато реките прелеят и превърнат пътищата в езера. Тръгвам назад. Отиваме да си отдъхнем в кипчакските степи. Назад! В степите закръщяха монголите. Радостният вик се разнесе из цялата войска, която се бе проточила по черния разровен път. Относно това, какво точно е представлявал Игнач, кръстът се спори и до днес. Някои изследователи смятат, че е бил ориентиращ знак, който се е поставял на важни места край водните пътища. Други са на мнение, че става въпрос за определен каменен кръст. Втората теория се потвърждава от летописите, в които се описва как именно при Игнач кръст, след двуседмичен штурм на тверския град Крепост Туржок, обезкравената войска на Батухан е била принудена на 18 март 1238 г. да тръгне обратно, с което се прекратява завоюването на земите на Древната Рус. По този начин Игнач Кръст е обозначавал най-северната точка на татаро-монголското нашествие срещу древноруските княжества. Естествено това обяснение не изключва и първата версия. Бележка на преводача. 18 глава да се задуши огънят на неподчинението, не се страхувам за честа на родината ни. А ако я сполети беда, потомците ни ще я превъзмогнат. А К. Толстой, змеят Тугарин. Хаджирахим пише, ръката ми смъка ми се подчинява, докато изписвам тези печални и в същото време славни страници. Татарското воинство се придвижваше в няколко колонии през урусутската земя назад към кипчакските просторни степи. По пътя си татарите превземаха и унищожаваха градовете, грабеха и палеха селата, убиваха жителите. Бяха разрушени торжок. Твер, волок, Дмитров и други градове. Татарите не жалеха нищо, нищо не пазеха, тъй като не възнамеряваха да се заселят там. Нека уросутите помнят татарската буря. Нямаше фураж. Конете отслабваха и измираха. Налагаше се да вървят по разкаляни лепкави и мочурливи пътища. Срещените рекички се бяха оголемили след снежната зима. Където не можеше да бъде намерен брод, се налагаше да се преминава с плуване. Отслабналите коне потъваха, не можейки да се справят с бързите течения. Навсякъде по пътищата се тътреха шини, натоварени с проскубани шуби, окървавени дрехи, пълни са стари, износени бутуши без подметки, чували, парцали и спочупени съдове, пукнати дървени паници, пресъхнали хамути и самари, всичко, което бе попаднало в алчните татарски ръце. Всичко това се тегляше от отнети оцелените от коне. Нито сеното, нито зърното стигаха за огромната ненаситна татарска орда. Гладните кльощеви изброящи серебра коне мъка, тегляха шейните, по нанагорнищата падаха назад, нагоре с краката и нямаха сили да се вдигнат. Пленените мужици се опитваха да ги вдигнат. Кой за опашката, кой за главата, и плачеха, като виждаха, как безпомощно лежат техните печеловници. Обесилени от глада, монголите подсвирваха с уста и равнодушно зарязваха цели обози. Част от татарските войски се задържаха пред крепостта Козълск, обикновенно многолюден и шумен стражеви пост на уросутите, намиращ се на границата с половецката степ. Те бяха ръководени от Гуюкхан. Искаше му се да се прослави с гръмки победи но през цялото време бе изпреварван от другите военачалници. Обсада на Козълск се проточи. Въоръжените с къси мечове нейни жители се биеха отчаяно, извършваха нощни излизания, убиваха почиващи си татари и смело събаряха тези, които се опитваха да се покатерят по крепостните стени. Гоюк хан виждаше, че татарските отряди преминаваха по край него, като се отправяха към кипчакските степи. Войните му се отекчаваха от трудната обсада, желайки по-скоро да си отидат от уросуцките блата в просторното диво поле. Гоюк хан реши да снеме обсадата. Затова научи Бату хан и пристигна веднага. Обгради града с плътен обрач от своите непобедими. Бесните на Субета и Багатур преградиха пътя за отстъпление на отряда на Гоюк и го погнаха обратно към стените на Козълск. Градът принадлежеше на малолетния княз Василий. Защитниците на града се биеха упорито и се чаха татарите. Взетите в плен войни казваха: Нашият княз е малко дете, но ние сме верни синове на родината си и ще се бием до край. Ако трябва, ще умрем, но ще оставим славно име пред света след себе си. 49 дни стояха татарите пред Козелск и не можеха да направят нищо срещу мъжествените защитници на града. Нито уговарянията, нито обещанията, нито заплахите, нищо не разколеба твърдостта на жителите му. Най-накрая под ударите на. Стенобитните машини, стените на Козълск бяха пробити. Гражданите тръгнаха на нож. Биха се с от отчаяние. Четири хиляди татари паднаха за един ден. Заедно с тях положиха глави и защитниците на Козълск. Батухан заповяда да бъдат съсечени без жалост всички, като не се пожалят нито жените, нито малките деца. Зъл град, каза той, трябва да бъде изтрит от лицето на земята. Ако оставя без наказание тези дръзки разбойници, тук постоянно ще тлее огънят на неподчинението и на тайните заговори. Тогава и българите, и мордвите, и Рязан, и Владимир, и останалите сто града. Всички ще започнат да точат вилообразните си копия, за да ме ударят в гърба, когато поведа войската си по-нататък, на запад. Нека знаят злобните уросути, че никой няма да остане ненаказан, ако се съпротивлява срещу моята свещена власт, утвърдена от великия властелин на света, Чингисхан. Ако русутите искат да живеят и да дишат, те трябва почтително да ми се покоряват. Нукерите на Батухан търсеха навсякъде изгорящия град малкия княз Василий, но не можаха да го намерят. Някои твърдяха, че той е потънал в кръвта. Без да се бави дори и ден, Батухан поведе воинството си към кипчакските степи. На мястото на шумния и многолюден град Козълск останаха само купчи на пепел и камени отломки. Покорена, разгромена, умираща оставяха след себе си уросутската земя татарите. Страната на Урусутите никога вече няма да заличи раните си и никога няма да се изправи отново на крака. Такава е моята воля, каза Батухан, Толстой, Алексей Константинович, граф, руски писател, член-кореспондент на Петербургската академия на науките. Певец на Патриархална Русия. Бележка на преводача. Торжок, град в Русия, разположен на река Тверца, на 61 км от Твер. За пръв път се споменава в летопис от 1139 г. В древността се е наричал Нови Търк. Бележка на преводача. Твер, град в европейската част на Русия, на река Волга. Бележка на преводача. Волок, днес Волоколамск. Град в Русия, разположен на река Городенка. Бележка на преводача Дмитров, град в Русия, на река Яхрома. Бележка на преводача Козелск, град в Калушка, област на Русия, на река Жиздра. Център на Козелското княжество. През 1237 г. седем седмици оказва съпротива на войските на Батухан, заради което е изгорен до основи и наречен от него Зъл град. Бележка на преводача. Василий Титич, Козълски княз. Бележка на преводача. 19 глава. Отново в степите. Хаджирахим пише. Най-доброто благо е незабавното. Най-голямото щастие за човека е в родината си да има юрта до бистър ручей, а който безкрайно се скита по чуждите страни, той ще погине без снисхождение като непрестанен, широко разливащ се поток се придвижваше монголското войство на юг през кипчакските степи. Слънцето разтвори своите тюркуазени порти и, ослепително и горещо, гледаше от небето към широката равнина, по която яздаха доволни и весели конници, които пееха песни, безкрайни и еднообразни, като степните пътища. Чорлавите изтощени коне лакомо се дърпаха към първите зелени стръкове на степната трева. Поривите на пролетния вятър разнасяха аромата на калун и пелин, който се смесваше с острия мирис на гниене от търкалещите се навсякъде разкъсани от зваровете трупове. Полегатите склонове се редуваха с долини, в които все още се белееха презпитопящ се сняг и проблясваха временни пролетни езерца. На тях прелитаха ята патици и преливащи в сребро лебеди и гъски. Отрядите издигаха биваци, отдалечавайки се един от друг, и избирайки местата с най-добра паша. Батухан поиска нови коне. Покорните половецки ханове докараха табуни от отбрани жребци и кубили. В един от табуните се намираше белоснежния жребец Екчиян, с който Батухан бе започнал похода си. След превземането на Рязан и щадейки нежния арабски бегач, Джихангират бе поръчал на половецките ханове да го пазят и те старателно бяха изпълнили волята му. Батухан яхна горещокръвния сребрист акчиян и съхраняващата го стотня от непобедимите и малка свита тръгна напред към предварително избраното място на брега на Степна рекичка. В окражената от древни могили долина бе издигната златисто-жълтата му шатра. Около нея отново бяха разположени шатрите на седемте хански жени. Джихангирът се отби подред във всяка от тях, като започна с най-почитаната старша жена. На всяка от съпругите си оставяше подаръци, гривни, огърлици, пръстени, парчета, аксамит и коприна. Жените се опитваха да го задържат с молби, сълзи и вопли. Но, без да ги слуша, Батухан стигна до седмата шатра на своята най-нова звезда от Хан Йелдъс, където пожела да пие комис, донесен от кипчакските ханове. До входа на шатрата стояха, почтително подгънали коляно, Едрият и тлъст Тумпо, великият създател на стенобитните уръдия и младият и пременен Мусук Тайджи. Китайцът без широка копринена дреха, извезена с златни дракони и малка синя шапчица с дълго пълново перо, спускащо се на тила му. Младият брат на седмата звезда блестеше с алмази върху пъстрия си индийски тюрбан, златен пояс и крива сабя дамаскиня. Лицето на Джихангира остана невъзмутимо, докато отправяше към двамата бегал поглед. Извиках те, велики строители Литумпо, за да ти кажа, че охраняван от ето този храбър, воин, и стотняно кери, ще тръгнеш към река, и тил към мястото, където се прехвърли през нея моето воинство. Там се намира омагиосаната планина на Урак. Ще се спуснеш надолу по река, и тил, и ще огледаш бреговете й. Намери място, където е най-достойно да бъде издигнат моят походен дворец. Искам достъпалата му да могат да костират морски кораби, от покрива на двореца да се виждат родните ми степи и наблизо да има ливада с любимата на кобилите трева. Дворецът не трябва да е на открито място, където би могъл да бъде нападнат от степните разбойници, поради което намери остров, който да се мие от ръкавите на реката. Слушам и се подчинявам, отвърна му ли тумпо. Моят дворец ще бъде сърце и глава на света като бързи стрели заповедите ми ще летят оттам във всички посоки. Аз ще назначавам великите хагани в Каракурум. Ще назначавам моите баскаки в градовете на покорените от мен народи. На моята воля ще се подчиняват и изтокът, и западът. Тогава ще се изпълни полученият от мен завет на великия Чингисхан. Слушам и се подчинявам, повтори ли Тумпо. Така ще бъде, каза Субета и Багатур. От покрива на Златния дворец ти ще наденеш ласо на врата на света и ще го стегнеш с могъщата си ръка. Батухан спря погледа си върху загорялото мрачно лице на Мусук. Ти ще бъдеш началникът на стотнята, която ще охранява строителя Литумпо. Когато той намери място за построяването на двореца, ще изпратиш куриер при мен и аз ще пристигна лично. Дворецът трябва да бъде по-хубав от всички дворни, които някога са се строили на подноса на Вселената. Разбирам и се подчинявам, каза му Мусук. Заминете още днес, добави Батухан и влезе в шатрата. Последваха го любимият брат на Джихангира, Урду, непобедимият пълководец Субете и Багатур и летописецът Хаджирахим. В шафранова дреха, извезена с златни цветя, бледа и с разширени очи, Илда с Хатун посрещна Батухан. Отпусна се на колене, падна ничком и целуна червения шегренов бутуш на Батухан, Свален от убития кона с Гюрга. Китайката Илахев вдигна олюляващата се Йълдас и й помогна да стигна обратно до велурените възглавнички. Малката хатун е болна, каза китайката. Тя много тъгува, понеже дълго време, не получаваше известие от ослепителния. Сега е трудно да ходи, защото е отслабнала. Трябват и опитни лекари, които да й върнат силите. Това не е вярно, възрази Тихо Илдас, навеждайки очи. След като видях цял и невредим моя господар, аз мога отново и да работя, и да пея, и да разказвам приказки. Батухан се отпусна на килима до Илдас. Влезлият бурши му подаде пакет, загърнат с зелена копринена кърпа. Батухан изсипа върху килима скъпоценности, отнети в урусутските градове, златни кръстове за носене на врата и конки, амулети, обици, огърлици, гривни и други красиви дреболики. Китайката вземаше една по една. Всяка вещ и я показваше на своята господарка. Йълдас ги гледаше равнодушно и казваше. Благодаря ти, велики джихангире. Всичко е много красиво. Аз не съм достойна за твоята милост. Набеленото издълги, изрисувани до слепоочието, тъмно сини вежди лице на Йелдас оставаше тъжно и застинало. Оживи се само когато видя малко сребърно огледалце. Взе го в ръце и внимателно се взря в блестящата му полирана повърхност. Ето каква съм станала сега. По-рано, когато по цели дни бродех из степта, имах златист загар. Ти можеш и сега да ходиш без тези китайски мазила, които нанася на лицето ти изкусната илахе. Отвърна и Батухан. Може би имаш някакви желания. Кажи ми ги. Имам една молба. За теб тя не представлява трудност. В твоя отряд пътува един старец заради неприятното му лице, често ми прилушава. Заповядай му да си замине обратно в сигнак. Тогава на душата ми ще стане спокойно. Ако този старец има лоши очи и предизвиква болестта ти, ще заповядам да го отдавят в най-близката локва. Как е името на този старец? Къде да го намерят? Не! Не му прави нищо лошо. Бъди велик и щедър. Подари му четири коня покрити с килими, но му заповядай, без да се бави дори и един ден да замине за родината си. Казва се Назар Керзек. Съпровождане победимия Субета и Багатур и пази неговия петел за събуждане. Слушам и се подчинявам, каза Субета и Багатур. Желанието на Отхан и Алдъс е заповед за мен. Пускам стареца заедно с петела, камила и два коша. В тях той може да отнесе у дома си онази свята плячка, която е събрал в уросудските градове. Одно Вселената. Земята, свързано с старото виждане, че Земята е плоска. Бележка на преводача. Свята плячка. Всяка плячка, придобита по време на штурм на град, се е смятала по нова време свята и е ставала собственост на Победителя. Бележка на автора 20 глава. Цената на предателството. Фюртата влезе княз глеб и огледа всички, спитащ поглед. Батухан изглеждаше доволен а субета и багатур бе по-малко суров, отколкото бе винаги. Княз Глеб се наведе, припълзя до Батухан и целу на земята пред него. Батухан гледаше настрани. Княз Глеб чакаше на колене. Накрая Батухан погледна към него. Какво искаш, коназе Галип? Ти си велик. Ти си щедър. Помогни на своя верен роб. Какво ти трябва? Повтори Батухан, като се намръщи. Аз вярно ти служих по време на великият ти поход, ослепителни. Сега непобедимото ти воинство се връща в родните степи. Княз Глеб замълча, опитвайки се да прозре зад неподвижното лице на Джихангира. За какво молиш? Заповядай ми отново да ти служа. Батохан мълчеше и княз Глеб продължи по-смело. Не съм ти нужен в твоите цъфтящи степи. Но на руска земя мога да ти бъда много полезен. Бъди милостив. Назначи ме като твой баскък врязан. Спомни си преданата ми служба. Търсейки поддръжка, княз Глеб погледна към Собета и Багатур, който седеше неподвижно, с непроницаемо лице и гледаше към земята с немигащото си око. с Хатун се извърна. Батухан заговори, който предава родината си е ненадежден човек. На него не може да му се вярва. Той ще измени и на господаря си. Аз ти бях верен, Отчаяно възклик на княз Глеб. Оказах ти важни услуги. Открих къде се намираше лагерът на княз Георгий. Така е. Спомни си, че сам доброволно дойдох при теб, а къде можеше да отидеш. Уросутите те бяха прогонили, кипчакските степи ми се бяха покорили. Но, Батухан се обърна към Собета и Багатур. Мой мъдри съветнико, ти бе обещал да ми разкажеш за борбата на моя велик дядо с храбрия Хан. Сякаш събудил се, субета и бъгатур вдигна глава и се вгледа внимателно в младия Джихангир. Започна с равен и спокоен глас. Безсмъртният войн, твоят славен дядо, воювал с владетеля на киреитите Ванхан. Могъщото и силно племе било покорено, но смелият Ванхан не се предавал. Събрал около себе си последните си храбреци, той се защитавал като вълк. Бил е могъщ и смел враг. Твоят велик дядо е уважавал неговата храброст. И какво станало по-нататък? Войните на Чингис хан победили, защото било невъзможно да им се противопоставиш. Ван хан бил обкръжен. Загубили последните си нукери и избягал с двама слуги. Батухан слушаше внимателно и кимаше с глава. Елдас Хатун се премести по-наблизо. Илах е развълнувано притисна ръце към гърдите си. Княз Глеб изгледа всички със злобен поглед. Славният Ван Хан спаси ли се? Субете и Багатур засумтя. Не, ослепителни. Жълтухите кучета, неговите слуги, го предали. Докато спял, те се прокраднали до своя господар, убили го и отнесли главата му на Чингис Чингисхан. Всички мълчаха, а Субете и Багатур продължаваше. Подлите кучета очаквали милост от страна на великия войн. Но той се разгневил. Когато Ван Хан бе могъщ и силен, вие му служехте, когато в нещастието си ви се довари, вие се възползвахте от слабостта му. И мъдрият Чингис Хан заповядал да прекършат гърбовете на предателите. Батухан бавно се обърна. Чули, княз глеб се вкопчи в краката на Джихангира, но Батухан го отблъсна. Казваш, че си ми служил ли? Затова ти бе давано злато. А предателството трябва да се наказва. Мога ли да се доверя на? Предател? Батухан изгледа на криво сивото мъртвешко лице на глеб достойният човек не се страхува от смъртта. Прости ми, ослепителни. Съжали се, мрънкаше княз Глеб. Малка трепереща ръчичка се отпусна върху тъмната и силна ръка на Батухан. Добре, живей! Княз Глеб се хвърли да целува червените бутуши на Батухан. Върви си, каза му рязко джихангират. Арабша нареди на нукерите да откарат коназа в степта, извън лагера. Но къде ще отида? Закрещя княз Глеб. Аз вече нямам родина. Батухан му обърна гръб. Два манукери извлякоха дърпащия се глеб. С непроницаемо и спокойно лице, араб ще спусна след него тежката входна завеса. Ван Хан, вожд на степното племе Керейти, бил е приятел на бащата на Чингис Хан, което последният използва, за да си осигури поддръжката му. Воювал заедно с Чингис Хан срещу съседите му, меркитите и татарите през 1202-1203 година кераитите били оглавени от сина на Ванхан, Хан, Нилха, който мразел Чингис Хан, защото баща му го предпочитал и възнамерявал да остави на него престола на кераитите. През есента на 1203 година войската на Нилха била разбита, а самият Ванхан загинал при опита си да избяга при найманите. Бележка на преводача Кераити – най-силното племе в Централна Азия някога. В младостта си Чингис, хан, е служил като обикновен нукер при керейтския хан Ван. Бележка на автора, според сведенията от летописите, княз Глеб дълго скитал из половецките степи. Към края на живота си полудял. Годината на смъртта му е неизвестна. Бележка на автора, 21 глава, а Рус отново се строи. През март в Парунов бор бе безлюдно и тихо. Според слуховете, Тръгналите по призива на Рязанския княз ратници се биеха и при и край Берендеевото блато, и на бреговете на Сит и Молога. Щяха ли да се върнат? Немилостивите врагове не оставяха никого жив. На мястото на изгорелите къщи в разгроменото от татарите селище бяха останали само глинени печки и купчини оваглени отломки. Само няколко от крайните откъм езерото къщички сиротно се притискаха една към друга. Там се подслоняваха останалите живи дечица. За тях се грижаха още повече и жена на звяга и две бездомни старици. Те всеки ден проверяваха мрежите в езерото и донасеха линове и каракуди. С тях се хранеха всички, а също и с корабийки, изпечени от плява и на кълца на борова кора. Пролетното ярко слънце разтопи снега, покрил вековните гори. Около Перунов бор не можеше нито да се ходи, нито да се язди. Птиците долетяха на дружния ета, подсвиркваха, провикваха се, а пъстрите кълвачи дълбаеха дървесните стволове и цвъртяха. Чук-чук. Първите беженци преплаваха с лодки езерото в началото на април. Говореха с стариците рибарки полугласно, сякаш все още се страхуваха, че ще ги чуят татарите. Много от тях още бродят по пътищата, но изглежда, основната им сила си е отишла в дивото поле. Сега и последните отряди на татарите са се помъкнали натам. А ние искаме да се присъединим към вас. Тук да сеем жито. Нали няма да ни откажете? Тук ни се нрави. И от големите пътища е отдалечено, и е тихо, и рибка пляска в езерото. Нашите летни посеви ще покълнат и никой вече няма да отнема хлебеца ни. Малко по малко започнаха да пристигат още беженци. Когато пролетните води спаднаха а пътищата поисъхнаха, се появиха и първите коне, изморени и разрошени, но започнаха да теглят ралата и браните. В Парунов бор стана по-весело. Заехтяха топорите, надвиквайки се с червеношийките, калвачите и полските гарвани. В дълги редици се изправиха бели бараки от смърчови трупи. От някъде дотичаха рунтави кучета и заджавкаха денем и нощем. За татарите се чуваше все по-малко. Мужиците разсъждаваха и предполагаха как ще е от тук нататък. Всички мислеха, че татарите ще се оттеглят в дивото поле, както го правеха преди половците, и няма да се върнат повече в Рус. Пристигна висока и слаба като скелет жена. Тя караше дърпаща се и също толкова изпосталяла крава, че ребрата й се брояха. Женорята обградиха рижата крава, клатеха глави и сочеха изсъхналото й, висящо като парцал виме, но собственичката на кравата не униваше. Ще ми бъде хранителка. Ще се оправи от пролетната трева. Познавам тук всички места и знам къде каква трева расте. Нима си тукашна, че как и иначе. Ето я е печката от моята къща. От малка съм отраснала тук. Та ти май си опалюнуха. Развика се вдовицата на звяга и изкочи от тълпата. Прегърнали се, двете жени ридаеха без пир. Къде е отишла красотата ти опалюнуха? нареждаше едната. Другата изхлипваше в отговор. А къде е твоето семейственце? Сигурно лежи някъде под ракитата. Разпитваше за всички от селището, които бяха тръгнали на рад, но не можеха да й кажат нищо сигурно. Казват, че Савели е убит край река Сит, а Ваула са го виждали сред сподвижниците при Создал. Торопка е станал голям юнак, но и него май го е повалила татарската стрела. През май в селището се появи пеша Торопка, цял и невредим, само че доста пораснал и доста изпосталял, защото отдавна не бе ял. Започна да разпитва всички за родителите си, дали са живи, къде да търси следите им. Разказваше за себе си и за своя буен татарски. Кон, обаче го погнали случайно срещнати поганци и, прескачайки един овраг, конят му паднал, счупил крак, а самият торопка едва се спасил, като пропълзял в един вършинак и татарите така и не го намерили. В същия ден пристигна яхнал половецки кон и лихар кудреш. Научил от торопка за гибелта на вешнянка. Той се хвърли от коня на земята си и дълго се мяташе и крещеше. Стариците му баеха, поливаха го с вода, а лихар твърдеше, за кого да живее сега. Без дъщеря ми светът вече не ми е мил. След това дълго лежа тихо, сякаш замислен за нещо. Стана и спокойно и твърдо, каза на седящия на земята до него торопка. Чуеме хлапе. Ето какво разбрах. Татарската сила си е отишла, но в големите ни градове са останали татарски отряди, които да наглеждат да не се бунтуват нашите мужици. Новият владимирски княз Ярослав Севолодович е пристигнал в Переяславал своето наследствено владение и ми казаха, че събира дружина. Обещах на княза да му заведа надежни юнаци. Засмукали палци, наоколо им стояха децата и се дивяха на лихар, на половецките му пъстри шалвари и на половецкия му калпак. Виждаш ли децата, хлапе? Те все още се нуждаят от грижи и от храна, а бащите им паднаха в боя. Сега дълго ще водим преговори с татарите и ще влачим бремето на покорените. След което ще се разплатим за всичко. Така лично княз Ярослав Севолодович говореше на дружинниците си ще тръгна с теб, реши Торопка. И скоро двамата напуснаха Перунов бор. Отправиха се през просеката и още дълго чуваха в притихнала пред бурята Борова гора, как в селището потропват топорите и женорята викат, докато издигат градите за новите къщи. Лихар се спря, посочи с ръка по посока на Перунов бор, откъдето се донасяха ударите на топорите и каза. А Рус отново се строи. Ярослав Севолодович – Велик Владимирски княз от 1238 година до 1246 година. След разгрома на Северна Рус от Монголо татарите получава от Батохан право за Велико княжество и признава васалната зависимост на Рус от Златната орда. През 1246 г. потвърждава зависимостта си пред Гоюк Хан, но се разболява и след 7 дни умира. Вероятно е бил отровен. Бележка на преводача. 22 глава В далечната родина Старият Назар Керизек си тръгна от оргата на Батухан заедно с тълпа ранени кипчаци и уигури, пожелали да се върнат в родината си. Тръгнаха обратно по пътя, по който бе минал Батухан и след 4 месеца, в началото на есента, пристигнаха в Сигнак. Жените от града и от околните чергарски станове отдавна бяха застанали на пътищата, идващи от запад, и чакаха близките си старата Кистогмас, жената на Назар Керизек, стоеше пред юртата си заедно с малкия си син Турган и четирите си снахи. Те напрегнато се взираха в загорелите до черно лица на приближаващите се конници. Към юртата се приближи величествена с ханската си походка висока жълта камила, следвана от четири оседлани коня, покрити с килими. В коша на седлото на камилата важно седеше непознат старец, облечен с изящен брокатен халат. Избоброва кръгла шапка, който приличаше на пратеник от непозната страна и държеше в ръка дългокрак петел. Изведнъж момчето Турган възкликна: Та това е тате, а братята ми ги няма. Кис Тугмас и снахите й нададоха отчаяни пронизителни вопли, на които се стекоха всичките обитатели на Чергарския стан. Всички бяха поразени от празните седла на четирите коня и привързаните към тях криви мечове на синовете на Назаркия Ризък. Снахите се хвърлиха към конете, хванаха ги за юздите и, горко ридайки, ги поведоха към юртите си. Кис Тугмас падна върху влажната земя, започна да я рови с ногти и да скубе белите си коси. Синовете ми! Къде са синовете ми? Кой ще ми ги върне? Назар Ризък слезе от камилата и каза тържествено на жена си. Надживя среброкосата ти глава твоите четирима юначни синове и старецът закри очи с брокатения си ръкав. Изведнъж Кис тугмас се понадигна и го попита: А къде е синът ми Мусук? Чува ли си нещо за него? Назар Ризек мълчеше и смръщи вежди, сякаш се опитваше да си припомни нещо. След това поглади с ръка бялата си брада и важно каза: Аз дадох името на Мусук, а пък нека Алах му даде дълъг живот. Приближиха се съседки, вдигнаха Кистугмас и я отнесоха в юртата й. Опитваха се, доколкото могат, да я утешат пееха жални песни, раздираха дрехите си и даряха бузите си, оплаквайки четиримата кипчакски юначни батири. Демир, Бури, Бей, Янтак и Клични аз загинали по време на Великия поход на Запад. А къде ти е свещената плячка? Питаха съседите. Моята плячка ли? Да, къде ли е тя? Ето, хан Баяндер има сега много нови роби, които водят голям кираван камили, натоварени с неговата свещена плячка. А аз? Аз все пак не съм хан. При вечер, след пилафа, в който бе превърнат дългокракият петел, Назар Керизек седеше върху конски чул пред прага на старата си юрта. Наоколо се тълпяха кипчаци и жадно слушаха разказите на Назар Керизек за чудатите народи, живеещи зад пълноводната река Итил, покорени от смелия млад пълководец Батухан, син на Джочи и внук на свещения войн. Великият Хан. Много монголска кръв се проля и по разораните ниви на урусутите, и в техните дремещи гори, и в кипчакските просторни степи. Още повече кръв проляха мирните народи, съпротивляващи се на безпощадната войска на номадите. Всичко това бе направено за величието и ужаса от монголското име. Свръщането в кипчакските степи завърши първият поход на Джихангира, Батохан за завоюване земите на българите, уросутите, бортасите и другите северни народи. Но с това не свършиха страшните замисли на младия пълководец, внук на чингисидите. Като прекара две години в кипчакските степи и поохрани изтощените от похода монголски коне, заедно с огромната си орда, Батухан предприе ново, още по потрясаващо нашествие на запад, от начало към Златокуполния, Урусутски град Кивамен, а след това и по-нататък към вечерните страни, като стовари върху тях ужас и паника. Обаче всичко това описах в друга книга. Към нея отпращам любознателния читател, като му пожелавам мирен и дълъг живот, без тези страдания, които носи на народите пожарът на бушуващата война. Цитат от пътните бележки на Хаджирахим.